Загаделичкат, ще го замъкнат в вировете и няма да го пуснат обратно. Сред монголите се чуха възклицания. Монголските ханши плеснаха с ръце и започнаха очудено да си шепнат. А водният цар също ли си го виждал? Попита Бату Хан. И неведнъж. Ще подаде от тръстиката косматата си като моята мутра и ще топне брадата си във водата. Ще изблещи рачешките си очи и ще завие екливо. Ханурак. Ханурак. Субета и Багатур се обърна към Батухан. Хан. Разреши ми да се изкажа, ослепителни. Този старец е много ценен, знае много приказки и може да ги разказва цял ден, че и два стига само да му се долива Айрян в чашата. Не трябва да се убива, а трябва да се задържи, защото ще ни е полезен по време на похода ни през земята на урусите. Може и друг път да го извикаш, за да те позабавлява. Той вече ни каза най-важната за нас вест, че куманските ханове се оттеглят и отвеждат добитъка си. Поради това трябва да се побърза за да бъдат настигнати, понеже са ни нужни многобройни стада добитък, за да нахраним изморената си войска. Трябва спешно да се прехвърлим, преситил. Така да бъде, каза Батухан. Стотни карапше, развържи ръцете на стареца, свали примката от врата му и го остави да си почине. Арабша стана, с ножа от пояса си преряза ремъците на ръцете на пленника, махна кожената примка от врата му и разтърси стареца. Благодари на Джихангира, защото ослепителният ти дарява живота ти. Каза му Арабша. Ако се стараеш, ще станеш хански рибар, разказвач на приказки и преводач. Кланей се, целувай земята. Старецът протегна ръце и понечи да ги сгъне, но те така бяха оттекли от ремъците, че едва се движеха. Монголите го подхванаха под мишниците и го извлякоха от шатрата. Батухан разпита му Сук как е хванал рибаря и, като остана доволен от разказа му, заповяда да му дадат за награда копринена дреха. Шафран, цвят от едноименно южно-тревисто градинско растение с жълти цветове от рода на минзухарите. Бележка на преводача. Дамга Клеймо. Бележка на автора. Урак, роднина, сват. Бележка на преводача. Бортник, събирач на див горски мед. Бележка на автора. Новгородско княжество, държава в Северна Русия, с главен град Новгород. През 1478 г. е присъединено към Московското велико княжество. Бележка на преводача. Лукоморие, крайбрежието на Азовско море. Бележка на преводача. 12-та глава. Прехвърлянето през Ситил. Като се приближи до Итил, цялата татаро-монголска войска получи заповед от Джихангира си да се прехвърли в рамките на три дни на другия бряг. Куриерите препускаха от лагер на лагер. Някои от отрядите още не бяха пристигнали и се точеха някъде назад и из с изгорената от слънцето равнина. Един от първите пристигнали до река Итил бе Хан най-малкият син на Чингис Хан от неговата последна млада жена, красавицата Колан Хатун, умряла в Каракорум от отрова поднесена и заедно с обяда от завистливи роднини. Висок и красив като майка си, стесни, леко скосени очи, винаги безгрижният и полупи Ян Килкан отговори на куриера, че тук има богат улов на птици, дзерени и сайгаци и че ще се прехвърли, едва след като приключи слова. Килкан издигна на брега на Итил знаменитата юрта на майка си Куланхатун, в която тя бе приемала свещения воин Чингисхан. Вместо скече, Юртата бе послана с петнисти кожи на планински барсове и подплатена с самурени кожи. Всеки ден хан Килкан устройваше пирове в нея и се веселеше с младите си връзници, монголските знатни ханове. Скоро при него пристигна втори куриер, съпроводен от стотня от бесните на Субета и Багатур. Строгият пълководец съобщаваше на безгрижния чингисит, че който не изпълни заповед, ще срещне смъртта си а забавилият прехвърлянето. Ще бъде понижен до най ниската длъжност и мястото му ще бъде заето от някой попърга. Куриерът добави от себе си, че непобедимите и 10 000 отбрани войни са получили заповед да яхват конете, ако хан Кюлкан отново откаже. Хмелът мигновено се изпари от главата на Кюлкан. Веднага призова своите нойони и багатури, които започнаха да си припомнят как постъпваше в такива случаи Чингис хан. Монголите започнаха спешно да колят овни и козли, да одират като чорап кожите им през, чиите им да завързват отворите с жили и да надуват мехове. Големи грижи и главоболия създаваха обозите, които достигаха значителни размери при всеки чингисит и бяха само в тежест по време на похода. Войните на Кюлкан правеха салове от меховете и дялкаха весла от дървени трупи. На всички страни от лагера на Кюлкан полетяха куриери, за да разберат дали другите отряди са готови за прехвърлянето. Субетей Багатур се бе погрижил за повечето неща предварително. Отгоре по течението, от към българското ханство, пристигнаха хиляда добре насмолени лодки с по 20 весла всяка. Този подарък бе изпратен на Батухан хан от брат Мошей Бан хан по молба на еднокия пълководец. В лодките седяха полуголи, само с препаски, гребци българи, потъмнели от слънчевите лъчи като борова кора. Лодките акостираха в устието на Еруслан и по продължението на брега на Итил. Субета и Багатур отдели 100 лодки и заповяда във всяка от тях да се качат по 20 нукери, носещи със себе си само седла, дисаги и тридневен запас от ечемик за храна на конете им, които сами щяха да преплуват реката. Без светла и топла есен утрин. Реката спокойно влачеше прозрачните си води наслаждавайки се на ласкавите слънчеви лъчи. На това място тя бе много широка и щеше да е трудно за конете да я преплуват. Как ли щяха да се справят с течението? Заедно с стотнята си, арабша трябваше да се прехвърли пръв. Той стоеше на песъчливия бряг и мереше с поглед широчината на реката. Смелостта щеше да стигне, но щяха ли да стигнат силите? До него се приближи на бит монгол, с син и дълъг до земята чапан, и с загоряло младо лице. Изпод обърнатите краища на плъстената му шапка гледаха властни и студени очи. Това бе синът на Субета и Багатур, Урянх Кадан, прославил се в Китайската война със своята решителност и смелите си набези. Разбрах, че почтеният ми баща ти е възложил пръв да се прехвърлиш на отсрещния бряг. Работата не се състои само в прехвърлянето. Подготвил ли си се за битка? На отсрещния бряг са се струпали някакви конници. Не е ясно колко са. Биха могли да влязат в бой. Какви са асаксини, кумани, буртаси или урусути, е все едно. Трябва да бъдат отблъснати, да се завземе брегът и всички лодки, да се върнат обратно от сам. Във всяка лодка трябва да останат по пет нукери, които да наглеждат гребците, че, токувиш, по обратния път на българите им хрумне да избягат от нас надолу по реката. Конете ти трябва да са с юлари към които да са завързани чембури. По слабите коне трябва да плуват около лодките и да бъдат дърпани с юздите. Моят почтен баща поварява в твоите ръце стар и як жребец, своя любим светло кафяв, кон с черни грива и опашка, който да покаже на другите коне как трябва да плуват. Той вече е преплувал и сребърната Лукем и пълноводната Джейхун. Ще опазя скъпоценния кон, каза му арабша. Само че защо да изпращам обратно по пет нукери, за да наглеждат гребците, като един е един недостатъчен, кой ще се осмели да не се подчини на един монгол? При големи начинания предпазливостта не вреди. Отвърна му Ориан Кадан. Прегърбан и тромав, субете и багатур стоеше близко до брега, до светло кафяв жребец с широка гръд, черна грива и дълга черна опашка, като галеше неговата дебела и мускулеста шия, шепнеше нещо в рунтавото му ухо, пак го галеше и го хранеше с кипчакско просено колаче. Като гонеше виещите се около моконски му мухи, светло кафявият жребец склатеше глава и сякаш мълчаливо се съгласяваше да поддържа славата на монголските коне. В стотнята, на която предстоеше да преплува първа огромната река, бе и мусук. Бе готов на всичко, щом ще се плува, ще плува. В краката му лежеше седлото му, а до него стоеше кипчакският кон, подарен му от арабше. Но конят бе твърде обикновен и много измъчен. Араб ще се приближи, изгледа му сук и го попита: Е, как е? Ще преплувам. Араб ще опипа ребрата на коня и очните му кухини и махна с ръка. Конят ти е слаб. Няма да издържи. Седни отзад на кармата на лодката. Дръж коня си здраво за юздата, помагай му да плува и внимавай да не влезе вода в ушите му. Ако юздата се скъса и конят ти потъне, така ти се пада трябвало е да се погрижиш по-рано за поздрав ремък за юздата. Субетей, багатур изгледа охранения, мускулест и скопринена на блестяща козина, дорест, кон на арабша и милостиво му позволи да върже чембур към юздата на своя светло кафяв любимец. Субетей лично отведе коня си до реката, влезе заедно с него във водата, още веднъж прошепна нещо в ухото му и го удари с длан. Орак, напред! Жребецът наведе главата си към водата, подуши, изпрах тя по тропа с крак и решително тръгна напред. До него бодро крачеше стройният дорест, кон на арабша, а след тях вървяха конете на цялата сотня. Хиляди монголи се изкатериха по крайбрежните хълмове и наблюдаваха как техните коне сами ще преплуват през великата река. От начало трябваше да се премине пясъчната плитчина, след която веднага започваше дълбокото. Светло кафявият кон се потопи пръв, а след него и дорестият, и само челата и штръкналите и муши се подаваха от бързо носещата се и блестяща на слънцето вода. Два-три от следващите ги коне бодро заплуваха след тях, след това. Други и най-накрая целият табун изчезна сред вълните и само штръкналите и муши и малко показващите се над повърхността на водата глави показваха как се движат конете опитващи се да преодолеят могъщото течение на Итил. В същото време първите големи черни лодки изплаваха от устието на Еруслан. В тях, като проблясваха с оръжието си, бързо се настаняваха войни, някои от които водеха по-слабите коне след себе си. Гребците отпуснаха във водата дългите бели весла, замахнаха с тях и лодките бавно потеглиха. Мусук седеше на кърмата и наблюдаваше как неговият дребен риш кон плува наблизо като старателно гребе с крака. Лодката се движеше твърде бързо за коня и ремъчната юзда се опъваше все повече и повече. Ще се скъса ремъкът и край с коня ми, мислеше си Мусук. И отново ще стана коняр без кон. Гребете по-леко, да не удавите коня ми, молеше гребците той. Бързата река отнасяше далече надолу плуващите коне и лодките. По средата на реката Мусук с ужас забеляза, че конят му се уморил и... Един-два пъти полегна на хълбок. Ще му влезе вода в ушите и ще е до тук. Мърмореше Мусук. Е, постарай се, красавецо, още малко се потруди, приятелче. И той с всички сили дръпваше коня, който отново се изправяше и загребваше с крака. Но не за дълго. Скоро отново се обръщаше на хълбок и светлорижият му търбух се издигаше над водата, гален от вълните. Мусук вече се стараеше да измъква от водата само ноздрите и ушите на коня. По едно време се огледа. Десният бряг бързо приближаваше. Ето ги неговите жълти и стръмни песъчливи брегове, обрасли са сребриста острица. Зад тях се виждаха бягащи хора, които на бегом изстрелваха стрели от малки лъкове. Няколко стрели се удариха в борда на лодката, други цопнаха във водата. Монголите отвръщаха от лодките, като опъваха силно огромни лъкове, и точно изпращаха дългите си стрели по близкия противник. Лодката застърга по пясъчното дъно. Нукерите скачаха направо във водата, грабваха седлата си и тичаха към конете си, които доплуваха до брега по-надолу по течението на реката. Конят на Мусук усети дъното и се опита да се изправи на крака, но две стрели се забиха в хълбука му. Водата около него почервеня и като се изви, конят отново падна в нея. Конският табун, начело със светло-кафявия жребец на Субетий, вече бе излязъл на пясъчната плитчина. Монголите притичваха до конете, мятаха седлата си върху техните мокри и блестящи гърбове, пристягаха под пръгите им, въсядаха ги и се изкатерваха нагоре по песъчливия склон, готови за бой. Араб ще изкочи от лодката и се огледа. Далеч зад блестящата повърхност на реката се виждаше левият и бряг по него като мравки се движиха пешите и конните войни на многобройната монголо-татарска войска. Размахвайки белите си весла, черните лодки вече плуваха обратно към напуснатия бряг, а срещу тях плуваше множество други лодки и навсякъде по повърхността на реката се виждаха штръкналите уши и муцуни на прахтящи коне. Изведнъж се разнесе гръмкият глас на арабша. На конете! По-живо! Готови! Напред! Издиви викове монголите се впуснаха да преследват бягащите войни на неизвестния отряд. Самур – сибирско животно от рода на златките със скъпа кожа. Бележка на преводача – българското ханство, Волшко-Камска България. Бележка на преводача – българи, народ, живеещ по долното течение на Ра. Кама – бележка на автора – китайска война. Завладяването на Китай от монголите 1279 г. Бележка на преводача. Саксини и Буртаси. Изчезнали племена, живели по долното течение нар. Волга. Кумани половци. Бележка на автора. Юлар. Конска юзда без мунштук и с един ремък. Бележка на автора. Чембур. Дълъг ремък, тръгващ от юздата и служещ за привързване на коня. Бележка на автора. Улукем Р. Енисей. Джейхун Р. Амударя. Бележка на автора. Острица. Блатна трева. Бележка на преводача. 13 глава. Кървавата комета. Жълто-сивите двугърби камили стояха на левия бряг на Итил. Вдигнали косматите си глави си, спъкнали блестящи очи и издадени долни устни, те наблюдаваха с надменна важност величавото течение на пълноводната река и необичайната суетня на хората. Свит в кошницата и положил книгата на коленете си, Хаджирах им старателно записваше. Защо е това безпокойство, когато и небето, и степта, и цялата вселена са тържествено спокойни? Нищо не се променя, равнините на земята са безкрайни и не е ли по-мъдро да се върви през тях с равномерната крачка на керваните? Няма ли този, който препуска вихрено на коня си, да се озове на същото място, до което ще пристигне равномерно крачещата и безгрижна камила? Също върху камила, но под потрепваща от вятъра завеска, седеше и Йълдас, която с разширени от удивление очи гледаше шумното прехвърляне на многохилядната войска. Тя наблюдаваше плуващите през реката коне и черните лодки – и погледът и неволно търсеше сред спускащите се към реката конници стройния млад джигит. Някои от тях и заприличваха на него, но не, не беше той, защото това не бяха неговите гъвкави котешки движения. С други думи, Мусук не се виждаше никъде. Къде се скита сега? Жив ли е или е паднал някъде в безкрайната степ и е станал плячка на орлите и гарваните? Понякога тъгата и по него се сменеше със злобно чувство, а ако и самият той бе помогнал за продажбата на доведената си сестра. Ако е така, то нека го разкъсват хищните птици. Нека умре, без вода в нагорещената пустиня. Нека никой да не го доближи и да освежи неговите пламнали и пресъхнали устни. Седящата в другата кошница китайка внимателно докосна рамото на Йълдъс. Насам гледа джихангират. По песачливия бряг, начало на голяма група конници и върху белоснежния си кон яздаше Батухан свърна настрани и се изкачи на един хълм. Спря се там и посочи с ръка към противоположния бряг. От свитата му се отделяха един след друг конници и се отдалечаваха в галоп, за да изпълнят получените заповеди. Млад нукер, облечен по мюсюлмански и сарабски плащ и тюрбан, се приближи до камилите. По време на дългия път през степите ел да сгубе виждала неведнъж. Той бе началник на стотня и съпровождаше навсякъде Батухан. Йълда знаеше, че го наричат Арабша Аннасир. Току-що се бе върнал от десния бряг и раздаваше заповеди на седящите на пясъка водачи на камили, които бяха силно почернели от слънцето. Те скочиха, хванаха юларите на камилите и ги поведоха към реката. Дългите черни лодки се приближаваха. Гребците спряха по три лодки една до друга и ги покриваха напречно с дъски, които привързваха с върви. Така се получаваха здрави салове а рапша даваше заповедите си спокойно и отчетливо, без да прави излишни движения. Разпорежданията му бяха изпълнявани бързо и безпрекословно. Робите влачеха дъски и колове, чукаха стопори, забиваха колове до брега, като ги преплитаха с лозови пръчки. Всички работеха с максимална бързина, като не ходеха, а тичаха с всички сили. Скоро от брега към водата се проточиха мостчета и до тях пристана единият от саловете. Дърводелците бяха ръководени от висок и дебел мъж, облечен със странни широки дрехи. Дълго паро се спускаше от малка синя шапчица към гърба му. Той непрекъснато се обръщаше към Арапша, който стоеше неподвижно до самата вода и наблюдаваше работата. Китайката отново прошепна. Този човек с дългото перо на шапката си е големият майстор, строителят ли Той умее да строи къщи, мостове, дворци, изящни като дантела, павилиони. Всичко. Чувала съм как въздиша и рогае на нашия език. Не, тук не мога да живея. Тази проклета дива страна не е за мен. Той е голям учен, този пленен китаец. Чувала съм за него още в родината си. Старшите съпруги се обезпокоиха и запищяха със своите тънки птичи гласове. А ако лодките се обърнат, не искаме да се прехвърляме. Нека първо опита някой друг. Без да поглежда ханските жени, и да им отговаря. Арапша заповяда на робите да качват по една камила на всеки сал. Ханшите отново се завълнуваха. Нека първа се прехвърли черната, работещата жена, да видим дали няма да потъне. Арапша заповяда на камиларите да качат на сала последната, седмата камила, върху която пътуваха Илдас и нейната китайска прислужница. Когато камилата се изравни с Арапша, Илахе му каза, Заповядай на майстор Литун по да пътува с малката ханша Йълдас. Арабши изгледа със студен и недоверчив поглед китайката и обърна гръб. Камилата се отпусна на колене пред мостчето. С предпазливи ситни крачки китайката и Илдас се качиха на сала. Пред тях вървеше китайският майстор, като внимаваше да не се откажат. След тях камиларите качиха на сала и огромната рунтава камила. Тя ревеше и размахваше глава. От дългите й устни падаха парцали бяла пяна. Вече на сала, камилата не пожела да се отпусне на колене и стоеше изправена, като горделиво въртеше глава, сякаш желайки да се наслади на рядкото зрелище от прехвърлянето на безбройната войска през широката река. Покрита с голямо шафраново фередже, Йълда се отпусна на килима въгъла на сала. Зад нея застана китайката и лахи. Вятърът си играеше с гънките от лека копринена тъкан на лилавия и плащ. Гребците спуснаха веслата във водата. Робите започнаха да развързват краищата на дебелото въже. Чуха се викове, почакайте. Батухан се приближи до мостика на белия си жребец и с лекота скочи от седлото. Лично хвана юздата и поведе недоверчиво прахтящия кон на сала, като го спря редом до камилата. След джихангира тръгна и арапше. Е няколко монголи на бегом се отправиха към сала. Араб ще се обърна и ги отблъсна обратно, като един от тях. Стъпи на криво и падна във водата. Араб ще скочи на сала в момента, в който той се отделяше от мостика. Батухан застана между белия си кон и гордата Камила. Лицето на Джихангира сияеше от нетърпение и хищна радост, защото пред него се растилаше земя, чието завоюване щеше да му донесе непомръкваща слава. Обърна се към малката женичка, покрита с коприненото фередже. Как се казваш, малка хатун? Йълдас, господарю мой. Това е хубаво, но също успех име. Приближи се китайският строител Литумпо. тумпо. Днес е велик ден. Ти, ослепителни, пресичаш огромната река, която отделя запада от изтока. Ти плаваш заедно с прекрасен и смел кон и с приятеля на пътника, могъщата Камила. А пред теб, свети Йълдас, Звездата, която ще ти донесе успех. Илах е незабележимо прошепна няколко думи на Илдас. Помняйки нарежданията на старата ханша, Орифуджин да слуша съветите на китайката, Илдас покорно се надигна. Като се изчерви от вълнение, тя каза високо на Батухан. Името ти, като ярка комета, ще прелети по тъмния небосклон. То ще освети с ослепителни победи пътя на монголската войска. Батухан едва забележимо се усмихна смръщи вежди и отново стана студен и непроницаем. Ще успея да изпълня великата задача, а именно да разпростра до края на света несъкрушимата власт на монголите. Белият кон поглеждаше на криво с черните си очи при всеки плисък на вълните и местеше крака при всеки замах на дългите весла. От другата му страна гордата и величествена Камила гледаше спокойно към далечината, сякаш наслаждавайки се на волните простори на водната стихия. Противоположният бряг приближаваше. Там, върху пясъчен нос се бе строила стотня от монголски нукери с копия и трептящи от вятъра цветни лентички на тях. Дрезгаво извириха рогове и подадоха сигнала, внимание и подчинение. Цялата велика монголо-татарска войска се прехвърля в продължение на много дни преситил. На Насмолени лодки от всякакви размери непрестанно превозваха войните, походните им турби, разглобените юрти чувалите с зърно, брашно и други. Лодките не стигаха, затова бяха направени салове от гради и напълнени с въздух кожени мехове, върху които качваха камилите и останалия добитък, и всичко това с шум, рев и викове плаваше по ръката към десния и бряг. Известно време Батухан остана в близост до планината на Орак, като заповяда на прехвърлилия се през реката Челен отряд да тръгне напред през Великата половецка степ и там да започне преследване на бързо отстъпващите на запад и на юг половецки племена, който се съпротивлява, говореше Батухан. да бъде унищожен, който от срещнатите ханове се покори заедно със своя род. Нека се присъедини към войската ни, но добитъкът и имуществото му трябва да послужат като военна плячка за монголските войни. За кипчаците и другите племена е голяма чест да встъпят като войни в моята могъща войска. С победите си те ще придобият нови богатства. Хатун, госпожа. Вежливо обращение към омъжена жена. Бележка на преводача. Половецка степ, същото като дещи кипчак или комания. Бележка на преводача. 14 глава. Магиосникът от Ораковата планина. През есента на 634 г. Биджан или главната квартира на Батухан вече се намираше на десния бряг на пълноводната река Итил, срещу устието на Левия и приток Ерослан и близо до планината на Ханурак. Златисто-жълтата шатра с златния купол бе издигната до един ручей в подножието на мрачната планина. Около шатрата бяха привързани към колчета девет отбрани жребци, сред които изпъкваше с нъжността и лекотата на движенията си знаменитият бял кон на Джихангира. По-нататък в полукръг бяха разположени шатрите на седемте звезди на Батухан неговите прекрасни жени. На висок, украсен с китайска резба бамбуков прът, над шатрата на Джихангира се развяваше петоъгълното девето пашато знаме. Останалите принцове Чингисиди разположиха шатрите си по протежението на брега на реката. Всяка от една от техните шатри се намираше в центъра на кръг от юрти, в които бяха настанени телохранителите. Тургалди, шаманите, знахарите, завеждащите лува с соколи, кучкарите с хрътките, готвачите, флейтистите, трабачите и останалата свита. По двата бряга на реката се проточиха шумните лагери на отрядите на разните племена и народи, присъединили се към монголо-татарската войска. Лодки и салове непрестанно превозваха войни, коне, добитък и товари. От лявата страна на реката, където се простираха зелени ливади, пасяха хиляди различни по цвят коне на отрядите, които още не бяха успели да се прехвърлят. На третия ден след прехвърлянето бе обявен празникът на Дам в чест на пристигането на монголската войска на десния бряг на реката, откъдето започваха земите на още непокорените и непознати народи. Началниците на отрядите пристигнаха със своите бойни знамена и ги забиха навърха на върха на Ораковата планина. Ярките пъстри тъкани трептяха върху високи пръти под силните пориви на есенния вятър. Сред множеството парчета плат се отличаваха огромните цветни копринени знамена на 11-те принца Чингисиди. Вятърът гонеше големите сиви вълни на Могъщата река. Дългите черни лодки бързаха да превозят войните на тържествения празник на Великата монголска войска. Батухан на няколко пъти се съвещаваше с приближените си ханове. Опасяваше се от злата магия на уракските магиосници, които можеха да предизвикат буря. Ако пълноводната река се разбушуваше, щеше да смие от бреговете си неканените си гости. В планината Урак монголите намериха криещите се магиосници. Главният магиосник Хазук се бе затворил в една пещерава вътрешността на Ураковата планина и не излезе да приветства вожда на пристигналата войска. Около входа на пещерата стояха на стража помощниците му и не пускаха никого при него. Батухан издаде строга заповед, с която нареждаше на войните си да се отнасят почтително към магиосниците, за да не ги разсърдят с нещо. Ако небесният жител, господарят на гърма Хоходо Моргон се разсърди, тогава никаква земна сила не може да ни спаси от мълните му. Трябва да се пазят и да се огажда на магиосниците и шаманите на всички народи, за да се молят на добрите и злите богове, изпросвайки от тях помощ за победата на монголската войска. Батухан нареди Хазук, главният шаман на Хоходо Моргон, да присъства на празника, където да се моли за Джихангира. Магиосниците му отвърнаха, че Хазук е на повече от хиляда години и е толкова стар, че се е сраснал с корени в земята и не може да бъде помръднат от мястото му. Батухан се обърна към мъдрия си съветник, Субете и Багатур. Трябва да се види упоритият Хоходой, Моргон, и да се разбере какво прави в пещерата си. Може би прави магии срещу нас? Дали да не му подарим крави и коне, и всичко, което може да се хареса на стареца. Или, може би, трябва да бъде удушен. Субетей Багатур му отвърна. Престарелите старци обичат само почита. А също така мисля, че той е успял да събере от своите поддръжници повече злато, отколкото ти събираш от всичките ти походи. Батухан присви очи. «Дзе, зе, Ще го докарам на Камила!» И Субетей нареди да извикат стотника арабша, който се яви веднага и слуша внимателно едноокия пълководец, и каза, «Сам нищо няма да мога да направя. Ще ти помогнат нашите шамани. Не, за това не трябват шамани, а стотня нукери. Вземи, ако щеш, три стотни, но на стария хазук ще му помагат всичките зли духове. Внимавай да не ги обидиш и бъди предпазлив». Субетей нареди да доведат двама стотници и слушаше какво им обяснява Рапша. Трябва да измъкнем невредим от тази планина светия, всесилния и много хитър магиосник Хазук. Говори се, че той може да се превръща в мечка, в змия, в плъх или в червей. Но не се плашете. Сна се заповета на Субета и Багатур, а той е по-силен от всички небесни жители, защото го пази великият бог на войната с Така е, каза Субетей. Страх ни е, прошепнаха стотниците. Не ни е страх да влезем в бой, но да ловим магиосник, който се превръща в змия или червей, не ни се е налагало. Тогава опитайте и ако успеете, ви чака голяма награда от Батухан. Точно така. Ще има награда, каза Субетей. Ще действате така, каза има Рапша. Сякаш сте на лов за черно-червена лисица или за хитър язовец. Те също живеят в хълмове, в които имат много резервни проходи, за да избягат, ако кучетата се вмъкнат в дубките им. Разбрахме. Ще обкръжите планината с обрач от нукери ще издирите резервните изходи. Ако старият магиосник е още в пещерата, ще го хванете. Ако е избягал, значи той вече е далече и няма да го намерите. Разбрахме. Огледайте внимателно дали някъде няма подготвени коне или камили. Всяка пещера и всяка дупка, в която може да пропълзи човек, трябва да се провери и пред нея да се постави страж. Разбрахме. Вземете кучета със себе си защото те ще ви помогнат много. А аз ще отида при главния вход на голямата пещера и ще наблюдавам магиосниците, помагащи на Хазук. Триста конници се отправиха на разузнаване. На всеки от тях бе обещана награда и всеки от тях мечтаеше за златото, скрито от магиосниците в Ораковата планина. Конниците образуваха обръч около планината и проверяваха всеки храст и всяка дупка, а рапша чакаше пред входа на основната пещера. Входът бе затворен с камъни и голяма каменна плоча. В оставената тясна пролука се показа глава с кожен островръх калпак, бяла брада и червени сълзящи очи. Без зъбата и уста в леше нещо неразбираемо. Това главният магиосник ли е? Попита Рапша. Не, това е неговият прапраправнук. А самият хазук седи в дъното на пещерата и не може да мръдне, защото от краката му са враснали в земята дълги и дебели корени. Помощниците на магиосника се кълняха, че не трябва да се влиза в пещерата, че няма друг вход за нея, а Хазук излита през нощта през тази малка пролука, като се превръща в прилеп. По искане на арабша в планината пристигнаха пленници с кирки и лопати, които започнаха да копаят земята около входа. Арабша стоеше до отдушника и издаваше заповеди. Изведнъж в пролуката се показа сова. Тя стоеше с широко отворени кръгли очи и съскаше. Отлитай, каза Арапша, като вдигна Совата и я подхвърли високо във въздуха. Като пляскаше силно с крилете си, Совата полетя ниско над земята, издигна се и кацна в гъстите клони на една сребриста топола. Един от магиосниците каза на Арапша: Ето, виждаш ли, Хазук се разсърди, превърна се в Сова и сега може да донесе много беди. Тази нощ по реката ще има невиждана досега буря, още по-добре, отговори му Арапша. Тогава войската ни ще разбере, че вие, уракските магиосници, ни желаете злото. И за това живи ще ви изгорят накладата. Не, не, не правете това! изплашиха се магиосниците. Ние се молим за вашето здраве и вашия успех. Всичко ще направим за вас. Пленниците продължаваха да разклащат плочата, тя започна да подава и най-накрая входът бе отворен. Заедно с двама Монголия раб ще влезе в пещерата. Останалите нукери останаха при входа. Магиосниците крещяха и беснееха, че нукерите са ги вързали, след което започнаха да ридаят. Сега небето ще се стовари върху земята и целият свят ще загине. Не докосвайте хазук. До влажните стени на пещерата бяха поставени нарове от пръти и кожи. Древен бронзов тринок котел стоеше в средата на пещерата, а въглените под него все още тлееха. Отстрани се виждаха отворени кожени съндъци. Около тях се търкаляха захвърлени в бързината дрехи, кожи, медни чаши и стомни. В един тъмен ъгъл се издигаше неподвижен идол. Арабше раздуха въглените и запали приготвената брезова кора. Пещерата се освети и той видя каменен идол, два пъти по-висок от човек, с опулени очи, дълги до подколенете ръце и къси, свити в коленете, крака. Хазук е избягал, отбеляза един от нукерите. Сигурно е някъде наблизо, каза друг. Толкова е бързал, че е изпозагубил златото си. Посочи лежащите на земята няколко монети арабше. Нукерите се хвърлиха да ги събират. Монетите бяха древни и изтъркани с изображение на горящ жертвеник. Арабше огледа идола. Бе поставен върху каменен фундамент. Върху плочата му имаше изтъркани места. Арабше попипа идола. Неочаквано статуята леко се завъртя по уста си. Чу се глас. Не ме убивайте! Беше се открил вход към подземие. В него свита седеше стара жена и умоляващо протягаше ръце. Коя си ти? Къде е Хазук? Той е лъжец, отговори жената. Обеща да ме вземе със себе си, затвори ме тук. И избяга. Взе златото и младата жена. Стенейки и плачейки, старицата се измъкна от ямата и отмести един съндък. Зад него се показа малка и ниска вратичка ще трябва да се промъква на четири крака през този проход. След хиляда крачки има изход в гъста гора. Там ще го чакат коне. Араб ще върна каменния идол в предишното му положение. Заповяда на нукерите да пазят старицата и пещерата, а самият той забърза към субета и багатур. Не се наложи да чакат дълго. Скоро изпратените на разузнаване нукери се върнаха, като караха коне, натоварени с кожени дисаги. Върху единия от конете седеше прегърбен старец с мече шуба. Лицето му без гъсто обрасла брада, а белите му коси стърчаха на кичури във всички посоки. С дрезгав глас той пееше провлечена песен на непознат език, без да обръща внимание на хората около него и размахваше жезъл с златна дръжка. Върху другия кон седеше мургава млада жена с зли черни очи. Гледайки изпод изподвежди, тя редеше проклятие и, забейки се, Ръмжеше на всеки, приближил се до нея. Субета и Багатур излезе от юртата си за да хвърли поглед на магиосника, който бе на хиляда години. Нека моят Юрджи да прегледа и опише всичко, което носи със себе си този хитър старец. Ако има ценности, всички те принадлежат на Джихангира. Доведете до вечера този магиосник при Батухан. Джихангират иска да чуе разказа му за това, което се е случило тук преди хиляда години. Полезно е да се знае всичко. Оковете магиосниците във Вариги, за да не се крият друг път от великия владетел на света. Нека другите ги видят и помнят. Година Биджан или Годината на раковината 1237 година Бележка на автора Планината Урак е запазила това наименование до днес. Бележка на автора Надам Монголски народен празник запазен и днес. Бележка на автора 15 глава Празникът на монголската войска, доволен от успешното прехвърляне, Батухан обяви тридневен отдих и устрои на ливадата близо до Ораковата планина. Тържествен празник за войните си. В определения ден пристигнаха хиляди конници. Войните седяха на пети, като образуваха широк кръг. Зад първите редове от седящи и стоящи се трупаха ездачи на силни дребни коне. Батухан – и другите ханове се разположиха върху разтлани килими и конски чулове по склона на планината Орак. Дрезгало и свире зареваха дълги тръби. Глашатайте се развикаха. Елате на борбите смело и без страх. Елате в добро здраве. Покажете вашата смелост. Проявете вашата сила. Като оставяха конете си на грижите на другарите си, най-добрите атлети влизаха в широкия кръг. Заставаха в различни краища на полето на групи от поняколко човека. Всеки атлет и смелчага беше съпровождан от преданите си приятели, които трябваше да съблюдават борбите да се водят честно, без злоба, без хапания, осъкътявания и убийства. Започвайте! Охе! Започвайте! Закрещяха глашатайте. Джихангират Батухан ви гледа. Той ще даде на най-ловкия юнак най-добрата награда. Всеки трябва да премине през три трудни състезания, през три упорити схватки който нито веднъж не докосне с плещи земята. Той ще бъде обявен за Багатур. Такъв е законът в нашата страна. А и обичаят на всички хора е такъв. Славното дело няма да е препятствано, защото чистото небе няма да е мрачно. Първи напред излязоха 12 двойни. Високи, широкоплещи и млади. Отрядите бяха избрали предварително своите най-добри юначаги. Очаквайки реда си, останалите съперници се отпуснаха клекнали по края на полето. Борците започнаха да подскачат на място, да пристъпват от крак на крак, да размахват ръцете си като крила, докато приклякваха. Те подхвърляха нагоре пръст и трева и, подражавайки на подскоците на орлите, започнаха да се приближават един към друг. Шесте двойки едновременно се вкопчиха в могъщите си обятия. Те се хванаха за раменете, за ръцете, за краката, за вратовете и започнаха да се хвърлят един други го, да се въртят, да се повдигат от земята и да си подлагат крака, старайки се да повалят противника си на земята. Около всяка двойка тъпчеха на едно място, обикаляха и приклякваха приятелите им, подкрепяйки борците с виковете си. Единият от тях падна, тялото му докосна земята и той вече напусна състезанието, като мрачно се отдалечи от полето заедно с приятелите си. Докато с предишната си подскачаща походка, победителят му се отправи към мястото, където седяха почетните съдии. Там имаше чували с печени парченца сладко тесто. Победителят гребеше с ръце цели шепи от бисквитите, поднасяше ги към устата си, сякаш искаше да ги опита, след което неочаквано ги изсипваше в подставените пешове на приятелите си, а част от тях хвърляше по полето в чест на боговете, донесли му победата. Една след друга излизаха групите на съперниците, влизаха в схватки, бореха се. Победените си тръгваха, а победителите оставаха и продължаваха да се борят помежду си. Победител стана висок, могъщ и страшен на вид монгол на името Грул, който пребори всичките си противници. Той вдигна над главата си последния си съперник и с див тържествуващ вопъл го хвърли на земята. Падналият лежеше неподвижно и плачеше защото преди това бе преборил твърде много противници. Тогрул се приближи до него и широко разкрачил крака го попита. За какво жалиш? Ако бях мъртъв, нямаше да съжалявам. А що ми се налага да остана жив, радостта ми ще е малко. Тогрул го вдигна внимателно и му каза. Да изпълним славното дело за величието на монголската държава. И двамата извадиха ножовете, облизаха един други му остриетата, подушиха бузите си и прегърнати, Тръгнаха от полето вече като побратими, Анда. Към тях се приближи Нукер на кон и им каза: Ослепителният Батухан ме изпрати да ви похваля за доблестта и да ви съобщя, че ви взема и двамата в своята охранителна хилядна от Тургауди. След борбата имаше конни надбягвания и стрелба с лък, но скоро се наложи всички да се разотидат, защото заваля проливен дъжд. Бурята се усилваше. Вълните на Великата река налитаха шумно върху брега. Стоварваха се върху него и отмъкваха всичко, каквото срещнаха. Лоткарите вече не се решаваха да преплуват реката. Всички присъстващи на празника яхнаха конете и се понесоха към лагерите си. Тукашните магиосници предизвикаха бурята, говореха си монголите. Какво ли ще става още през нощта? Какво ли ще срещнем нататък в страната на русутите? 16-та глава. Ужасна нощ. От къде си, храбри и добър юнако, от коя земя? и от коя орда. Как се казваш и каква е бащиното ти име? Из древна билина. При вечер бурята се усили. И тил река бушуваше и вълните яростно се блъскаха в стръмните и брегове. Вятърът разтърсваше шатрите така, сякаш се опитваше да ги бутне в реката. Реки от дъжд се стовариха върху татарския лагер. Проклинайки посрещналите ги с тут и буря зли урусуцки мангуси, войните трепереха край огасващите огньове. В шатрите стана студено, влажно и мрачно. Горните им отвори бяха затъкнати с кечета. Пламъчетата на мъждивите светилници се разклащаха при всеки порив на вятъра. Дълги трепкащи сенки се движеха по стените. Арабше премина по край шатрите, проверявайки охраната. Да се върви, бе трудно и бе толкова тъмно, че на разстояние две крачки нищо не се виждаше. Вятърът непрекъснато го събаряше и арабша повтаряше на нукерите. Ужасна нощ. Пазете се! Враговете обичат именно такива нощи. Влезе в юртата на Джихангира. Седнал върху пухкави кожи, Батухан беседваше с си съветник Субетей Багатур. Араб ще спря почтително до входа. Злите боговено русутите развалиха празника ни, говореше Батухан. Изпратиха буря, порой и студ срещу храбрите ми войни, за да ни сплашат и да не ни пуснат в земите си. Рязък порив на вятъра разтресе стените на шатрата. Батухан вдигна глава. Чуваш ли как реве и е тил? А ние все пак я преплувахме. Батухан замълча и отново се вслуша в яростния рев на вълните. През шума от бурята се чуха спорещи гласове. Арабши излезе от шатрата, но скоро се върна. Някакъв непознат иска да те види, ослепителни. Казва, че знае нещо важно. Нека влезе. Арабши открехна вратата. Свистящ порив на вятъра я изтръгна от ръцете му и запокити входната завеса в юртата, като го обля с студ и ледени пръски. Пламъкът се разлюля и настъпи тъмнина. Но скоро светилникът, мигайки, се разгоря. Мъждивата светлина отново освети юртата. А на входа и стоеше висок и слаб човек. Непознатият свали черния си калпак с мокра боброва периферия и го изтръска. Направи крачка напред и се отпусна върху килима. Прекланям се пред Великия хан на монголите. Проговори той с пресипнал нисък глас. Славата ти се носи далеч преди могъщата ти войска. Бъди ми гост, милостиво му отговори Батухан. Какво те води насам в такова лошо време? Монголите разглеждаха с любопитство нощния си посетител. Той говореше на татарски, но не приличаше на татарин. Големият му гърбав, нос придаваше хищно изражение на слабото му и костеливо лице. И нависналите му гъсти вежди горяха черни и дълбоко хлътнали очи. С възлестата си суха ръка, често поглаждаше дългата си прошарена черна брада. Велики хане, ти виждаш пред себе си необикновен пътник, а човек, който е бил роден богат и власт. Аз съм великият княз Глеб Владимирович Рязански. Батухан присви очи. Пратеник отрязан ли си, коназе галип. Защо тогава си сам? Княз глеб се намръщи. Не, е велики хане. Не съм дошъл като пратеник при теб. Дойдох да ти предложа да ме вземеш за свой съюзник. Какво ще означава това? Познавам всичките пътища и градове на Великата руска земя, така че ще ти бъда полезен. Субета и е Багатуре, покажи на кона за земята на Урусутите. Субета и е Багатур разгъна пергаментов лист върху Килима. Ето коназе Виш. Това е Итил, това е твоят рязан, това е Олдемир. Тук са всичките Урусутски градове реки и пътища. Карта на руските земи. Откъде? Как си могъл да я съставиш? Аз мога всичко. Каза като положи ръка върху пергамента Батухан. Ето така земята на урусутите ще бъде смачкана под ръката ми. Ще принудя всички да ми се покоряват. Може би именно за това си дошъл урусутски коназе, поразен, княз Глеб мълчеше, а Батухан продължаваше с явна насмешка. Къде са покорните ти нукери? Къде е народът ти? Къде са подаръците ти, велики кона за Галиб? Княз Глеб разтърси прошарените си кадрици. Вече нямам нито народ, нито дружинници, нито богатства. Моите врагове ми отнеха всичко. Наложи ми се да бягам и вече много години живея като изгнаник при половците. Батухан се намръщи. Тогава какво искаш от мен? Искам да ти помогна да пометеш враговете ми. Кои са твоите врагове? Князете, които сега управляват Рязан, аз сам наказвам враговете си. Когато пристигнем, ще загинат всички, а не само коназите. Аз ненавиждам целия рязански народ, защото именно рязанското вече ме изгони. Батухан погледна към мрачно мълчащия субета и багатур. Какво ще кажеш за това, мъдри ми съветнико? Безсмъртният войн, твоят велик дядо остави за пулка на потомците мъдри закони. В тях се казва, че шпионите, лъжесвидетелите, всички хора, подложени на влиянието на срамни пороци и магиосниците се осъждат на смърт. Княз Глеб неволно отстъпи. Батухан го гледаше с присвити очи. Не съюзник ще ми бъдеш, коназе Галип, а послушен нукер. Ако се опиташ да ме измамиш, ще се простиш с живота си. Можеш да, напуснеш. Араб ще погрижи се за него. Княз Глеб се поклони до земята, очаквайки прощални думи, но Батухан му обърна гръб, а Собета и Багатур гледаше право пред себе си с немигащо око. С каменно неподвижно лице арабшо отвори вратата на юртата. Черните очи на княза злобно светнаха и той прекрачи в дъждовната тъмнина. Конас, княз, съгласно монголското произношение. Бележка на преводача. Галиб, глеб, съгласно монголското произношение. Бележка на преводача. Улдемир, град Владимир. Бележка на автора. Вече. Общо събрание от древните руси и славяни за решаване на обществени въпроси. Бележка на преводача, желаяки да завладее еднолично властта, княз Глеб Владимирович поканил на пир своите братя и роднини и с помощта на наемници от половците ги избил всичките. Това е предизвикало народното възмущение и княз Глеб Владимирович е бил принуден да избяга при половците, където дълги години се е скитал. Бележка на автора, 17 глава. Приказка за Хани и Тил, чичи вождат на хунското племе, заминало на запад, каза: Водейки военен живот на ездачи, ние представляваме народ, чието име ще изпълни с ужас всички варвари. И макар, че ще умрем, славата на храбростта ни ще живее и нашите деца, и внуци ще бъдат вождове на народите. И Из с източен летопис, бурята разгони събралите се за празника монголски ханове, и голямото вечерно пиршество бе отменено. Батухан съобщи, че възнамерява да прекара вечерта с малци на събеседници в шатрата на седмата си звезда Елда Хатун и нареди на Буршия да приготви всичко за пир в нея. За колко гости? Прошепна почтително Бауршият. Батухан при сви очи просъска хихи и му обърна гръб. Боршият се втурна към помощниците си и им заповяда да бъдат в готовност. Златните съдове, напитките пушеното конско, сладките бисквити и изсушеното грозде, карани още от сигнак. Всичко това трябва да е под ръка, колкото и гости да пристигнаха на пира. Юртата бе разположена на едно възвишение и бе окопана с канавка, за да не могат дъждовните потоци да проникват в нея. Китайката Илахе даваше последни съвети на Йелдас как да се облече, как да посрещне, какво да говори. Ще бъда около теб и ще ти шепна, ако се наложи. Не се бой от нищо, по заповед на Джихангира пристигнаха Джирахим. Отначало да се изплаши, но след това се успокои, като видя, че Факихът не може да познае нейното набелено и нашарено лице, и почтително го приветства. Илах я подложи под Госта Велурена възглавница и започна да го разпитва за това, какво се е случвало по Итил преди отдавна, хиляди години назад. Хаджирахими отговаряше подробно и Илахе го слушаше внимателно и почтително. Пред юртата спряха конници. Водеше ги Батухан, пременен с изящни дрехи и червени шегренови бутуши. Заедно с него пристигнаха субета и багатури хановете, които бяха негови неизменни гости и събеседници на трапезата му. Скопринени китайски дрехи, с висока бархетна шапка, украсена с златни дантели, Илдас посрещна гостите. Когато Батухан влезе в шатрата, тя се поклони до Килима, малка Елда с Хатун, каза и Батухан, сядайки върху Сахтияновите възглавнички за тогания. Аз си спомних, че умееш хубаво да разказваш приказки. Ето защо реших да ти покажа забележителен човек от тези, каквито се срещат само в приказките. Това е магиосникът, казва се Хазук. Казват, че е на хиляда години. Но той, разбира се, също лъже така, както в наши дни обичат да го правят всички. Илах е прошепна нещо на господарката си и Елда да сказа. Ако този старец е живял хиляда години, той би трябвало да помни народа Хунну, който е живял тук, по река Итил и вероятно е виждал неговия знаменит вожд Хана Итил. Добре го измисли, отбеляза Батухан. Да видим какво ще измисли по въпроса, старецът. Нукерите въведоха магиосника Хазук. Клещав и мършев, с търчаща на кичури, бяла брада. Той влезе в юртата, окован с вериги, заедно с млада жена. Из потрунтавите бели вежди на магиосника гледаха с оплаха и ненавист проницателни очи. Двамата пленници клекнаха близо до стената на юртата. Всички разглеждаха с любопитство магиосника, който клечеше, склопил клепач с бели мигли. От време на време очите му се отваряха и той оглеждаше всички с бърз, изпитателен поглед. Носеше островръх калпак, Обшит с старинни монети. Раираният му кафтан, подплатен с сива агнешка кожа, бе избродиран с цветни рисунки и неразбираеми надписи. На краката си имаше широки сахтиянови бутуши, с много дълги и завити нагоре носове. Магиосникът важно изуботушите си и развърза партенките си. Ноктите на краката му се оказаха необикновено дълги. Бяха се извили като сухи шушулки. Между разперените пръсти на краката му бяха втъкнати и сушени жаби. Монголите гледаха магиосника с широко отворени уста, защото все още не им се бе случвало да видят такъв шаман. Батухан го попита: На колко години си старче? Не помня. Магла обвива изминалите години. Може и да съм на хиляда години, а може и да съм на повече. Тогава сигурно си спомняш времето, когато тук, по реката, е живял народът Хумно. Можеш ли да ни разкажеш за хана на хуните и тил? Старецът поклати утвърдително глава и замърда пръстите на краката си. И сушените жаби зашумоляха. Слушал съм приказката за хан и тил. По-рано тя бе разказвана по тези места от нашите слепи разказвачи. Разкажи ни тази приказка. Хазук затвори очи и започна леко да се поклаща. Заговори напевно на кипчакски език, който Бату разбираше. В промеждутъка, между края на отдавна минали истински прекрасни 10 000 века и началото на нови 1000 века, в едно добро, непоколебимо и наистина спокойно време, през което е имало много отчаяно смели и широко известни батири войни, тук, на брега на реката, на тази планина е живял хан Урак. Той е бил силен, могъщ и славен хан. Дворецът му се издигал на върха на планината бил е обкръжен с висок дъбов стобор и върху всеки негов кол е стърчала глава, отрязана лично от хана в битка с враговете му. В конюшнята на хан Урак винаги са били хранени по сто жребци с златни гриви, а в степта са пасели табуни от кобили, които били безброй и самият хан не знаел колко са. Всички народи нагоре и надолу по реката са се подчинявали на хан Урак и не е имало равен нему. По реката плавали корабите на чуждоземни търговци с стоки от далечния Арабистан и от студената земя на Варангистан, където през половината година е нощ. Всеки кораб се спирал до планината Орак и поднасял на хана дарове, от които богатството му се увеличавало постоянно. Веднъж над реката се извила страшна буря. Всичките магиосници започнали да се молят на боговете да престанат да се сърдят. Но бурята се усилвала все повече и повече. Вълните изхвърляли корабите на брега и ги разбивали. Седейки на скала до брега на реката, главният магиосник се молял денем и нощем. Накрая той отишъл при Ханорак и му казал: Тази нощ, когато бурята утихна малко и на небето се показа месецът, аз видях в реката Водния цар. Той има дълга коса и брада до коленете, рибе опашка и ципести лапи, а на главата си златна корона с диаманти, които греят като звезди. Той ругаеше и биеше с рибята си опашка по водата, от което се образуваха вълни. «Вашият хан Орак, казваше той, е толкова могъщ, само защото се храни от реката. Всичките му богатства са от корабите, които плават по Итил и докарват подаръци на Орак, а на мен, водният цар, никой нищо не дава. Повече няма да търпя това. Нека всяка година хан Орак ми дава по една своя дъщеря. Ако не го направи, ще продължавам да потопявам всеки кораб и нито един чуждестранен търговец вече няма да дойде при него. От тогава хан Урак се сприятелил с водния цар, на когото връчвал скъпи подаръци на главния си магиосник. С специални молитви и заклинания, магиосникът извиквал водния цар и хвърлял в итил съндъчетата със скъпоценностите. Веднъж годишно, след жътвата през есента, ханът жертвал за водния цар своя дъщеря. Веднъж на хан Урак му се родил син и той го нарекал Итил в чест на водния цар на Великата река. Когато младият хан Итил пораснал, водният цар доплувал един ден до двореца, показал се от водата и завикал. Ей, хане Урак, казват, че синът ти е пораснал и е станал батир. Изпрати го при мен, за да си избере, която иска от дъщерите ми. Нека остане в подводното ми царство и да бъде мой наследник. Ако откаже да дойде, ще вдигна такава буря, че ще смия с вълните двореца и цялото ти ораково ханство. Добре, отговорил му хан Орак. След три дни очаквай гости. А синът на Хана и Тил хан по това време ловувал с соколи отвъд реката в степната страна. Върнал се той вкъщи, и старият хан орак му казал: Водният цар те вика при себе си и иска да ти даде своя дъщеря. Готви се за сватба и изпращай подаръци и сватове. Младият хан и тил му отвърнал, вече 15 години как ежегодно даваш дъщерите си на водния цар, а поне една от тях да се бе върнала да те навести и да ти покаже внука ти. И мен ме очаква същата съдба. Штом само се озова на дъното и се явя в кристалния дворец на водния цар, веднага ще забравя целия си предишен живот, баща си и майка си, приятелите и родния дом. Не, аз обичам просторните степи, Обичам конете и грамотевичните бури. По-добре е да взема със себе си джигити и да отида да покорявам чуждите страни. Спокойно слушащият приказката Батухан изведнъж се наведе към стареца и радостно възкликна. Ето това е истински багатур. Ако е тръгнал да покорява народи, ще извърши велики дела. Слушай какво е станало после. Продължи старият хазук. Бащата на Итил, хан Урак, отговорил така на сина си. Да се тръгне на война е опасно дело може и да покориш чужди страни, а може и да изгубиш главата си в пустинната степ. По-добре си остани вкъщи, укрепи ханството ми, построй си нов дворец по долното течение на реката, където и тил се разделя на стотици ръкави. Там ще издигнеш прекрасен нов град, който ще бъде непристъпна крепост. Нима не можеш да построиш в двореца си одея от цветни кахлени плочи, напълнена с прясна вода. В нея ще държиш жена си, Водната русалка и пак в нея ще посрещаш тъста си, Водния цар, когато той ти дойде на гости. Аз знам какво трябва да направя, отвърнал му принц Итил и заповядал да бъдат изплетени множество дълги мрежи, след което поканил хиляда джигити и хиляда рибари на празника по случай сватбата си. Магиосниците пеели, дрънкали с Дейрета и разпалвали големи огньове по брега. Призовавали Водния цар и викали, че принц Итил заедно с приятелите си, отива на гости в кристалния подводен дворец. Хан и Тил седнал в голяма лодка с 20 гребци, облечени с брокатени дрехи. А самият той бил с червен кадифен чапан и самурена шапка салено дъно. Седял на задната скамейка. До него се намирал великият везир, който държал в ръцете си съндъче с скъпоценности. Подарък за дъщерята на водния цар. Лодката доплавала до средата на реката, където са били най-дълбоките вирове, и Хан и Тил започнал да вика Водния цар. Три пъти призовал Тил царя. Най-сетне, след третия път, реката се развълнувала, заиздигали се вълни, разразила се грамотевична буря и светкавици засвяткали по небето. Хан и Тил взел съндъчето с скъпоценностите и се навел над водата, призовавайки Водния цар да доплува по-наблизо а в същото време хилядата рибари вече били пуснали във водата мрежата и от всички страни бързали с лодките си към хан и тил. Когато грамотевиците загърмели особено страшно, така сякаш небето се стоварвало върху земята, великият везир ударил с ножа си хан и тил в гърба и го бутнал във водата. Гребците видели това, нахвърлили се върху везира, пребили го с веслата си и го хвърлили в реката. Но рибарите доплували от всички страни и измъкнали и двамата. Итил бил жив и невредим, понеже, очаквал измяната и бил надянал под чапана на си стоманена ризница. Великият везир бил мъртъв, с потрошени кости. А в джобовете и пазвата му били всичките скъпоценности, всичките подаръци, приготвени за невестата русалка. Рибарите уловили съндъчето, което било напълнено с обикновени камъни. Хан и Тил се върнал в лодката си и завикал на рибарите. Замитайте по-дълбоко мрежата. Хванете водния цар. Тогава рибарите уловили грамадна Моруна. толкова стара, че върху главата й е имало големи израстъци, приличащи на корона, а дългите им остаци и брада били бели. Моруната се мятала и хапела здравата мрежа. «Дзе, дзе!» – възкликнаха слушащите. Хан и Тил казал, «Може би това е водният цар? Няма да е прилично да ям шурпа от тъста ми, водният цар?» И той извикал на рибарите. Поснете му руната на свобода. Нека поплува още. Муруната се гмурнала във водата, но толкова се била разсърдила, че бурята се извила още по-силно. Високи колкото планини вълни вървели по реката, стоварвали се по бреговете и измачквали лодки, хора, бикове и каруци, заедно с конете. Грамотевиците трещели непрестанно и дъждът се изливал така, сякаш искал да отнесе всичко живо от земята, а било така, защото по молба на Водния цар, Богът на грамотевиците, мъстял на Ханурак. Няколко мълни ударили високия дворец в Ураковата планина. Дворецът се запалил и изгорял до основи. Огромни водни валове се прехвърлили през Ураковата планина и отмили последните оваглени главни от него. Тогава бурята утихнала. Ужасен Ханурак се превърнал в каменна скала, обливана от вълните. Тя гледала с широко отворени очи гибелта на ораковото ханство. Бурята отнесла лодката на хан и тил много навътре в сушата и я захвърлила върху короната на стара бреза. И Тил и верните му другари се спасили. Когато бурята отихнала, младият хан устроил в чест на загиналия си баща тържествен помен. Всеки от войните донесъл шапка, пълна с пръст, и я изсипал на върха на ораковата планина, върху каменното тяло на хан урак. Така върху планината се образувала висока могила, на която всяка година се провеждат моления към водния и грамотевичния бог, за да не се гневят повече на жителите на Ораковия край. Старият магиосник Хазук замълча. Всички седяха стихнали и само изсушените жаби шумоляха, размърдвани от стария разказвач. Батохан попита. А какво е станало с младия хан Итил? Построил ли е той нов град? Тръгнал ли е да завоюва други страни? Не е построил нов град, а е казал: Има време! Хан и Тил е събрал голяма войска и тръгнал срещу западните народи. След войската му вървели каруци, запретнати с волове и камили. В каруците пътували жените, децата и старците. Войската заминала надалеч, на 10 години път от тук. Хан и Тил разбил всички срещнати по пътя народи, завоювал 99 кралства, но умрял от обидна смърт макар че имал 300 жени. Той, все пак, решил да се ожени за дъщерята на последния покорен крал. През нощта след сватбата новата му млада жена заклала Хани Тил, най-храбрия от храбрите. Войните решили да изгорят тялото му на брега на Дунав. През нощта, когато изгряла луната, от реката изплувала девойка Русалка, която казала на войните, охраняващи тялото на Итил. Аз съм дъщеря на водния цар. Моят годеник Хан и Тил ми обеща да се ожени за мен. Положете тялото му в кристален ковчег и го спуснете на дъното на реката. Аз ще го пазя и заедно с приятелките си русалки ще му пея песни. Войните така и направили. Кристален ковчег с тялото на Хан и Тил бил спуснат на дъното на река Дунав. Докато спускали кристалния ковчег, от водата отново се показала дъщерята на Водния цар, която горко плачела след което навеки се скрила на дъното на реката. Какво е станало с народа Хунно, който е стигнал толкова далече на запад? Върнал ли се обратно? Без хан и тил народът му се разпаднал на малобройни племена, които воювали с другите народи, все повече уредявали и накрая изчезнали. Останали само приказките и песните за храбрия хан и тил и за баща му, хан Урак, превърнал се в камък. Бату хан се обърна към замислената Йълдъс, Притиснала се до китайката и Лахе. Малка Хатун, хареса ли ти приказката? Не, господарю мой. Това е една много тъжна приказка. Къде по-хубава е друга приказка, на която вече знаем началото? В нея виждаме по-смел и по-могъщ от Хан и Багатор. Това си ти, велики Батухане. Ти като ярка звезда ще осветиш победоносния път на монголите. Батухан удари си умрук по коляното си. Точно така. Аз ще го направя. Кълна се във вечните сини и небеса, че ще покоря света и ще прославя монголите. Всичките ханове закрещяха един през друг. Ти си чудесен. Ти си необикновен. Ти си сърцето на монголите. Батухан погледна към стоящия до входа, рапша и му даде знак с пръсти, показвайки му да изведе стария магиосник. След това срещна погледа на Буршия и вдигна дясната си вежда, разрешавайки да бъде сервирано угощението. Бурши! завеждащ стопанството, старши слуга в господарска къща. Бележка на автора Шегрен, мека кожа, обработена специално с грапава повърхност, която се употребява за фини извелия и за подвързие на книги. Бележка на преводача. Хунну, Hun хуни, съгласно монголското произношение. Бележка на преводача. Хан и Тил, вождат на хуните Атила, т.е. човекът от Итил или вължанинат. Бележка на автора – Арабистан, арабските страни. Бележка на преводача – Варангистан, страната на варягите. Бележка на автора – Шурпа, Чурба. Бележка на автора – Трета част – Монголите наближават Рус. Пред тази беда зад Великата река, боровите гори запламтяха. Запламтяха боровите древни, дремещи гори. Черен дим се изви и затули слънцето на небето. А над тези борови гори поради огъня и зад дима птиците не можеха да летят. Тогава по земята вести тръгнаха, вести страшни, вести ратни. Ив. Рукавишнико Ферило. Първа глава. Старшият горянин. Саможивият и мрачен Савели и Севрюк, спрякор Дикорос, живееше на брега на усамотено езеро, забутано в лоното на вековните рязански гори. На малка поляна бяха разположени дървените къщи на Иселническото селище и дървеният параклис. Наоколо на гъсто растяха пишни храсти с капини, малини и френско грозде. И поляната, и Иселническото селище се наричаха Перунов бор. Старците разказваха, че тук по-рано са живели магиосници, които са се кланели на дървени идоли. Един такъв идол, прогнил и враснал в земята, лежеше в малиновите храсти сред смърчувата гора. Около връст се простираха мочурливи блата и бездънни тресавища, през които притичваха само зайци по едва забележимите пътеки. Тези пътеки бяха засмукали мнозина невнимателни ловци, примамени от съблазнителните изумрудени полянки. В иселническото селище живееха още няколко селяни горяни. Най-близкият съсед отдясно се наричаше Ваула. Той беше мордвин и бе избягал от родината си в търсене на по-добра участ. Нисък на ръст, чернокос и сипаничев. Той имаше подобна на него ниска и сипаничева жена. Помежду си, те си говореха на мордовски, откъдето и дойде прякора населени на Ваула. Дървената им къща бе пълна с деца. Всичките малки, пъргави и чернооки като мишлета. Друг съсед на дикорос без вяга, който бе дошъл отрязан. Той бе висок, слаб и костелив. Живееше в малка дъща на барака, покрита с чимове и парчета брезова кора, като основно място в нея заемаше глинената печка. Имаше много деца, всичките светлокоси и изцапани с сажди, тъй като домът му нямаше комин и се отопляваше от дима, който излизаше през специално прозорче над вратата. Жената на звяга, като него слаба и висока, едва успяваше да се справя и с домакинството, и с работата в гората, където помагаше на мъжа си да сече вековните борове и ели през лятото, а през зимата да ги извозва по леда до близкия манастир. В иселническото селище живееше още селени над Лихар Кудреш. дошъл от Создалската земя по-късно от другите, заедно с младата си жена. Двамата насякоха еднакви борове, свързаха ги на партината през поляната и си направиха дъще на барака и пристройка за добитъка. В новия дом им се роди дъщеричка и те я кръстиха вешнянка. Жената се разболя от треска и скоро умря. Кудреш и издълба ковчег от липов дънер, погреба тялото на младата си жена под една бреза и остана вдовец до живот. Сам с малката си дъщеричка, която отхрани като сбибарон с кравешкови. След това често ходеше ту по строежи в Рязан, ту в Дивото поле, където лагеруваха половците, за да търгува с граничните застави по цели седмици изчезваше в гората, където ловеше спримки и капани белки, хермелини, златки и други звърчета. През това време Вешнянка живееше като у дома си в къщата на съседа им Дикорос. В селището приемаха Савели и Дикорос като старейшина, защото пръв се бе заселил в Перунов бор и даваше на всички пример, кога да се започва ранта, кога да се сее без страх от сутрешния студ или кога да се извозват по замръзналото тресавище платики, консервирани зърнести плодове и осолени гъби за манастира. Дикорос бе як мужик седър, кокъл и мрачен поглед под надвисналата на челото му коса. С собствените си ръце и на собствения си гръб бащата и дядото на Дикорос бяха разчистили горския гасталак и изкоренили и изгорили огромните пънове. Първите бяха засели разораната и покрита с пепел целина най-напред Совес, а през следващите години и Сръж и Коноп. Дикорос с удоволствие би отишъл още по-навътре в лоното на гората, за да работи на свобода, без чужди господарски очи наоколо, но нямаше как да се скрие от дългата ръка на манастирския бирник, облечен с расо или от княжеския тиун с остри хищни очи, които все щяха да го открият, да се доберат до разораните места и да почнат да изчисляват и начисляват дан ще кресне дикорос, ще удари в яда си калпака си от кучешка кожа в земята, ще тръсне кичурите си и ще пробучи. Имайте добрината, моля ви се, изчакайте с дана. И на коня се дава отдих и се пуска да пасе по ливадата. Тогава защо да се доубива? Човекът. Нали сам работя, без да скръствам ръце, кога ли най-после ще порасне помощта ми, малко е още синчето ми. И отново дикорос натискаше рогалите или вземаше тежката брадва, и се захващаше с обичайната си работа. Да се често стволове, да изсича просека или до кръста в кал, да прокарва канавка от блатото. Всичките си надежди Дикорос възлагаше на единствения си син. Докато бе малък, той го наричаше Глуздир, а щом почна да възмъжава и се оказа съобразителен и сръчен по време на работа. Съседите му лепнаха пряко раторобка. Момчето си имаше и друго име, с което при кръщането го бе дарил старият поп от районния център. Но то бе трудно за произнасяне – подист. Висок Чорлав, целият в лунички и с силни ръце, той приличаше в работата на баща си. И дърво ще отсече, и целината ще изоре, и със стрела ще улучи скачещата по клоните весела белка. Имаше в Парунов бор и една вдовица, която наричаха опалюнуха. Смятаха я за селенка, защото и земята сама ореше, и дърва се чеше, и на езерото Шерани и платики смрежа ловеше. Бе овдовяла по времето, когато по долното течение на притока на Волга ока разбойници бяха отнели двете и деца, момче и момиче, и ги бяха продали на български търговци, а мъжът и, който се опитваше да спаси децата си, бяха хвърлили в огъня, където и бе умрял. От тогава тръгна и прякорът, и опалюнуха. Тя се бе преселила в Парунов бор и се опитваше да заглуши с работа мъката си. Бе развъдила няколко овчици. Те живееха и се размножаваха, докато овцете на другите измираха. Опалюнуха постоянно мислеше за децата си, поради което здраво се привърза към вешнянка и я глезеше най-много от съседите, а през гладната година бе прибрала две сирачета от районния център и бе започнала да ги храни и гледа като родни деца. Рукавишников Иван Сергеевич, руски писател, поет и преводач от украински. Бележка на преводача Ярило в древнославянската митология. Божество на пролетното плодородие. Персонаж в славянските пролетни обреди. Представен като момиче, облечено в бяло, на бял кон, кукла или чучело. Бележка на преводача. През 12 век, освен християнското си име, руснаците са имали и прякори обикновено древнославянски, като в последствие и двете имена са били вписвани в документите. От тези имена са се образували някои фамилии. Севрюков, Ваовин, Прокудин, Звягинцев, Шестаков, Шолохов и други. Второто име можело да не е само Прякор, а друго християнско име. По това време са вярвали в заклинания, в лоши очи, в урочасване и поради това при кръщаването са скривали името, за да не го чуе дяволът, а в ежедневието са употребявали второто име. Бележка на автора – Перунов бор, буквално Боровата гора на Перун. Името е следа от славянско култово място от така наречения блатни градища, представляващи малки кръгли площадки сред блатата, заобиколени с два-три концентрични вала с височина 1,5-2 майров, широк 4-6 ма, бележка на преводача Дикорос, Дивораслека. Бележка на преводача Звяга, Лай. Бележка на преводача Лихар Кудреш, Злия Кудреш. Бележка на преводача Создал, град в европейската част на Русия на 26 км северно от град Владимир. Бележка на преводача Вешнянка, Пролетка. Бележка на преводача Диво поле. Така са се наричали волните степи на юг от Рязанското княжество и на изток от Киев и Курск, в които са лагерували с многобройните си стада и табуни половецките ханове. Около рязанските погранични застави и охранителни крепости са възниквали временни селища, в които са пристигали половците и са организирали обмен на търговия, като са обменяли кожи, овни бикове, коне и вълна за руско зърно, брашно кожени изделия, горски пчелен мед и други. Бележка на автора хермелин малък приличен на белка бозайник с скъпа бяла кожа. Сибирска белка. Бележка на преводача. Платика. Вид плоска речна риба. Бележка на преводача. Тюн. Доверен управител на княжески имоти Бирник. Най-често заселените. Бележка на автора, данъците и налозите, заселените по онова време са се наричали Дан. Князът е изпращал за събирането му Тауни, а понякога го е събирал лично. Това се е наричало полюдие. Бележка на автора рогали, ръкохватки на рао. Бележка на автора глуздирпиле. Бележка на автора торопка бързака. Бележка на преводача опалюнуха опърлената. Бележка на преводача ока река в европейската част на Русия най-големият десен приток на Волга. Бележка на преводача 8 години преди татарското нашествие е имало страшна суша. Цялата реколта изсъхнала, след което мор и глад продължили две години. Бележка на автора. Втора глава. Пришелци от света. Рядко някой идваше в Парунов бор, защото лежеше в страни от големия път и вместо хора. Там по-често се отбиваха зверове. То огромен лос рогач с са самката и лошчето си, ту тромава мечка, ту ще изкочи на поляната строен петнист, елен, спасяващ се от рис а през зимата към къщите се приближаваха вълчи глутници и се мотаяха наоколо по разораните ниви, като ловяха зайци. А през зимата, когато мочурливите блата биваха стегнати от здрав лед, при затънтаното езеро идваха от света двама странни конници заедно с слугата си. Яздаха от брани коне и оръжието им бе цялото в сребро. Единият, млад и очевидно много силен, често се шегуваше и бързо се сприятели с обитателите на Перунов бор. Другият бе мрачен стар монах с дълга прошарена коса, черно расо под полушубката си и с островръха калимявка. Те разпитваха кудреш и дикорос за дивите зверове, къде са забелязани мечи барлоги и откъде са минавали рогачите, след което се преобличаха подходящо за лов. Монахът захвърляше дългополата си дреха и надяваше заешка ушанка и полушубка и вземаше вилообразно копие за лов на мечки. Двамата се качваха на ските си и заедно с Дикорос. Кудреш и Торопка тръгваха да гонят лос или да изкарат мечка от барлогата й, като бродеха по цели дни из гората, докато не откриеха и не поваляха звяра. Върнали се през нощта в дома на Дикорос. Ловците ядяха зеленчукова супа с месо от рогач и си разказваха какви ловни преживелици са имали. Веднъж Дикорос попита стария монах. Защо ти, отче, пимах си надянал черното расу меч или копие биха ти отивали къде-къде повече. Толкова си добър в на мечки. За теб е да влизаш в бой, а не да биеш поклони до земи. Монахът му отговори. Да не си мислиш, че аз, витязът на Ратибор, свикналият да ловува из дивите половецки степи, с радост съм смъкнал бойната ризница, да не би по своя воля да съм заточен в манастир. Застанал, съм някому на пътя и ето, че се наложи да се подстриже за монах, и да отида в затънтената обител. Напоследък се развъдиха много князе и князчета и всеки от тях трака с зъби, иска да лапа и се оглежда кой по-доходоносен престол да заеме. Нека си се хапят помежду си князете, а аз си седя в килията, пише летопис за това, което чувам и добавям това, което си спомням от дългия ми воински живот. А когато дойде да ме вземе младият витяз Евпатий, захвърлям гъшите пара и вземам вилообразното копие за лов на мечки. Обичам да разкършвам плещи и да изпробвам силиците си в единоборство с мечка. А ако враговете дойдат по нашите земи, попита годи Корос. Какво и тогава ли ще останеш в килията си? Не могат ме удържа тогава в манастира нито каменните му стени, нито забраните на игумена. Ще постъпя в дружината на смелия витяз Евпатии, дори и като обикновен воин, и ще положа костите си за нашата свята руска земя. Една зима в Парунов бор дойде с шейна от изплетена от върба кошница, запрегната с двойка рунтави кончета, пътуващ търговец. В кошницата на търговеца имаше множество примамливи стоки игли, цветни ленти, конци, избродирани на цветя, кърпи, гердани с стъклени маниста, медени корабийки. Търговецът не вземаше пари за стоката си, а я обменяше само срещу кожи, самсарени, лисичи, боброви и други. Торопка обмени връзка кожи от белки за гердан с зелени стъклени маниста и го подари на вешнянка. Търговецът не бе руснак. И шапката му бе по-различна, като гърне, обвито с бял плат. И кончовите на бутушите му бяха съшити от цветни сехтянови парчета и кафтанът му без особена кройка. Жените веднага забелязаха, че кафтанът му се закопчава ненадясно, като у всички православни селяни, а наляво като на Поганец или Таласъм. От търговеца обитателите на Парунов бор за пръв път чуха за приближаването от степите на изток на страшния народ, който никого и нищо не щади. Всички и стари, и млади. Избива и пали села и градове. Е, разкажи ни за тези изверги, пристигнаха тези хора при нас, българите в нашия град Биляр, който е на река Кама, разказваше търговецът. Стовариха се върху главите като градушка посред бял ден, и това бе челната рад на Хан Шейбан, внука на Чагонис, и се наричат те татари и монгали. Разориха градовете ни, изловиха хората ни, подбраха тези, които знаят за наят, завързаха ги и ги отведоха в незнайна страна. Спасиха се само тези, които се скриха в горите. Татарите оставиха отряди в пет от градовете ни, за да затвърдят робството на българите, а главната им рад продължи по-нататък към половецките степи. Скоро. И вие ще ги видите. А няма сила, която да им се опре. Повече са от комарите над блатото. Нападат в купом и див вой, хиляди след хиляди, страшни в опушените си овчи кожи. И няма спасение от тях. Само за вас, българите, татарите са страшни врагове, каза му Дикорос. Вие, българите, сте свикнали само да търгувате и бутуши да шиете, а добър воин от българите никога не е имало. Ще видим, Отвърна му търговецът. Когато татарите налетят, какво ще остане от вас? Да си прехапаш езика, дано? Развика се опалюнуха. Нека само тези изедници да си покажат носовете на сам, ние техният чагонис с топори ще посрещнем. И жените ни ще се бият редом с мъжете. Нека татарите си викат и налитат масово, каза и Дикорос. И мечката реве, когато напира към вилообразното копие. И половците зверски вият, когато влизат в бой. Да ни изплашат искат. Нашите рязански дружини са свикнали с това и знаят как да ги отблъскват назад в степта. С какво татарите са по-страшни от тях? В затънтените горски селца обикновено са наричали свят, гъсто населената част от областта. Тръгвайки от гората за големите села или за града, са казвали: Отивам в света, върнал се от света. Какво се чува по света? Бележка на автора витяз герой, Юнак. Бележка на преводача. Ратибор, наместник на княза в Переяславал и приближен на болярина на Всеволод Ярославович. Когато последният става велик киевски княз. Ратибор за известно време е хилядник в Киев. През 1079 г. е изпратен за наместник в Тмотаракан, постоянно убежище на князете от Цепници, но след година е изгонен оттам. След смъртта на Всеволод Ярославович отива при сина му Владимир Мономах в Славал и става влиятелен негов съветник. Когато през 1113 г. Владимир Мономах заема Великокняжеския престол, Ратибор отново става хилядник в Киев и влияе върху политическия живот по това време. Бележка на преводача е в пати и коловрат, рязански вълможа, воевода и богатир. С отряд от 1700 души, оцелели след разгрома на Рязан, нападнал лагера на Батухан, объркал нашествениците и избил много от героите им. Татарите успели да се справят с отряда му, едва след като употребили срещу него към Акомети. Евпатий загива в сражение и получава признание, дори и от страна на враговете си, Батухан и свитата му. Възпят е фрязанския народен епос от 13 век. Бележка на преводача, дружина, най-близката до княза войскова част. Бележка на преводача. Самсар Белка. Бележка на преводача. Поганец. Неверник Друговерец. Бележка на преводача. Биляр град, възникнал през 10 век във Волшко-Камска България, на мястото на днешното село Билярск. През 12-13 век е търговски и занаячийски център, а през 1236 г. е разорен от татаро-монголите. Бележка на преводача. Рад, войска, битка, война. Бележка на преводача – Чагонис. Така руснаците са наричали Чингисхан. Бележка на автора – Мунгали. Диалектно от Монголи. Бележка на преводача. Трета глава. Първата тревога. Търговецът си замина. Мужиците си поговориха за татарите и монгалите на Чагонис и забравиха за тях. Далече са от нас. Тук няма да се покажат. А след половин година, в края на есента, от близкия районен център Яростово. Дотича запахтян вестоносец. Бе се промъкнал напряко през блатото по замръзналите пътеки. Вестоносецът крещеше в прозорчето на всяка колиба, че носи заповед от Рязанския княз. И нека всички се съберат, за да чуят княжеската воля. Изчака на мястото за събиране на трупи, докато се съберат мужиците. Дотичаха и жените с децата. Вестоносецът каза «Князът Рязански Юрий Ингваревич, бащицата наш». Какъв бащица ни е той на нас, прекъсна го кудряш. Очите дори не сме виждали на този бащица. Вестоносецът изтри носа си с ръкава си и невъзмутимо продължи. Князът зове народа си да се готви за поход. Голяма вража сила наближава рязанските земи. Преди поганците да приближат от към дивото поле до нашите застави, трябва да излезем срещу им и да не ги допуснем до нашите ниви. Отгде си го чул това? Прекъсна вестоносеца звяга кой те праща по нашите места, княжеският общински наместник, попът или още някой. Какво си ни заплашил? При нас в Ярустово пристигна княжески тюн, а с него охрана от 20 на отроци, всичките добре облечени и на хубави коне. Старейшината ги разквартирува по къщите ни и ги храним вече второ денонощи. Ама плюскат като шопари, сякаш врязан въобще не се ги хранили. Тюнът свика събранието и ни разказа, че срещу нас идва незнаен народ, назоваван татари. Още той заповяда всички мъже и момци над 16 години, стопори и вилообразни копия, кой каквото има да тръгват зарязан. Там князът събирал големия полк и раздавал на всеки меч копия и секира. Тюните и княжеските дружинници препускаха във всички посоки. И към Зарайск, и към Муром, и към Великия Суздалски княз във Владимир, Навсякъде да призовават народа. Дикоро си слуша мрачно вестоносеца, изпъшка и го попита: Как ти викат? Яшка Брех! Чи си? На Пахом Рибарели? Точно на него. Пахом Терентич ми е баща. Той ми е брат'ов син. Не дойде за доброти. Защо толкова късно се е сетил князът? Татарите вече нивите ни тъпчат, а вие едва сега народа размърдвате. Къде гледахте досега? Защо в граничните застави в дивото поле не дойдоха Суздалските полкове? Големият полк на Суздал е къде-къде по-силен от нашия, Рязанския. Сега татарите ще напират срещу рязанците, а Суздалците ще си седят зад стените на града, ще поглеждат към нас и ще ни казват «Бийте ги по мутрите!» А самите те ще се почесват и ще се усмихват под мостак. Защо всички не се изправим като стена? Виж го ти какво му се приискало! Обади се звяга. Князете са готови да си прегризат взаимно гърлата. Какво остава да си помагат един на друг? Дикорос каза на вестоносеца от Яростово: Кажи на княжеския наместник и на Тиуна, че от нашето и селническо село утре ще тръгнат всичките мужици към рязан. В Яростово ще се отбие при баща ти и ще обсъдим това онова. Като прескачаше буците пръст, вестоносецът веднага се отправи обратно и само плетените му от сърволи се замяркаха а скоро и те се скриха в просеката между затрупаните от снега Ели. Ярустово, днес село в Спаски Уест на Рязанска губерния. Бележка на преводача. Верста, стара руска мярка за дължина, равна на 500 сажена или 1070 м. Бележка на преводача. Юрий Ингваревич, княз Рязански, убит заедно с жена си по време на татаро-монголското нашествие тъй като в източниците има голямо объркване относно синовете на Игор Глебович и Ингвар Игоревич, проистичащо от сходството в фамилиите им, което дава различно тълкование за потомците на двамата. То в някои източници този рязански княз е наричан Юрий Игоревич. Бележка на преводача – отрок или детски дружинник, млад воин от дружината на княза. Бележка на автора – голям полк, основната част на войската центъра ти. Бележка на автора. Зарайск, районен център, разположен на 164 км югоизточно от Москва. Възниква през 12 век като село Красное, което на руски означава красиво. От 18 век се среща само като Зарайск, което е свързано с народно-етимологичното преосмислене на изходното му име. Бележка на преводача. Муром. За пръв път се споменава в Лаврентиевския летопис преди 862 година. Наименованието му се свързва с угрофинското племе Морома. В началото на 15 век влиза в състава на Московското княжество и е негов източен преден пост. От 17 век е важен за неячийски център. Бележка на преводача Владимир, град в европейската част на Русия, на Р. Клязма. Основан 1108 година от Владимир Мономах. От 1157 година е столица на Владимиро Суздалското княжество от 14 век е административен, културен и религиозен център на северо Русия, а от 18 век – център на губерния. Бележка на преводача – Брех, Джав. Бележка на преводача – Полк, през 10-13 век е войскова част или опълчение от всеки град със самостоятелно управление и стопанство. Бележка на преводача – четвърта глава – тръгнаха към дивото поле. Савели и Дикорос започна да се готви за похода. Одра последните хванати белки и провеси обърнатите им наопаки кожички в килерчето под тавана. Ако се случи нещо, каза той на жена си, ще обмениш белките за жито. Поправи и отново опъна с жили обтегачи железния нож на вилообразното копие, с което ходеше на лов за мечки. Постави по дълъг сап на тежкия топор. Докара от гората вършинак и съхнали дървета, за да е по-лесно на жена му да цепи трески и да пали печката направи от парче от коса, второ вилообразно копие за торопка. А лекият дърводелски топор остави на жена си за домакинството. Жена му Марица, заедно с вешнянка. Замесиха тесто отръжено брашно с житен квас и изпекоха три самуна и няколко медени питки. Нарязаха самуните на тънки филийки и ги изсушиха в печката. С получените сухари напълниха раниците, добавиха луковици, варена гулия и шепа сол, вързана в кърпа. Солта е на привършване, каза Марица. Там, по света, по-лесно ще намерите сол. Току-що между дремещите ели бе просветнала пурпурната заря на следващата сутрин и мужиците се събраха около дома на Дикорос. На раменете на всеки имаше удобно привързана турба с запас, а на пояса на всеки топор и увиснал чифт нови ликови цървули. Наметнали на раменете си шаячния би, жените изпратиха ратниците до незамръзващия ручей, над който бяха прехвърлени три дървени трупи. Там те се хвърлиха на вратовете на заминаващите и започнаха с плач да нареждат. Горките ние! На кого ни оставяте? Защо ни напускате? Дикорос повдигна Марица от земята и каза: Какво си се зажалвала? Да не биловат на мечки да е полезен. Все една тегоба е. Пази Дорчо. А и от зварове и от лоши хора се пазете. Може да се върна в къщи на добър кон, татарски, а ина теб да донеса нова ба, общита с аксамит, топла фуфуде с обшивка и нови чизми. Нищо не ми трябва, само ти, Савушка, светлина моя, цял да се върнеш в къщи. Ще ти отсекат чуждоверците буйната глава. Няма и да има кой да поплаче на гроба ти. Ой, мако, наша женска! Синчето пази! Че защо съм го родила? Защо съм го кърмила? Защо съм го гледала? Защо го вземаш с теб? да го бяхме скрили в горския шубрачец. Ще те видели отново, че до мое, родно. И, давайки се от плач, Марица стисна в прегръдките си торопка. Дикорос положи ръката си на рамото на Марица и започна тихо да й говори с необичайна за него нежност. Почакай малко, лебедице моя. Чуй ме. Нещо важно имам да ти казвам. Марица се умълча. Ако тук, на глухото езеро, стане много тежко или зваровете започнат да надделяват, закови вратата на къщата ни и се добари до районния център Ярустово, по възможност при Пахом Терентич, Рибаря. Там и ще те навестия. Мужиците се отскубнаха от вкопчващите се в тях жени и един след друг закрачиха по дървените трупи, прехвърлени на тручие. След това, без да се обръщат, продължиха нататък, изчезвайки в сутрешната мъгла сред вековните стволове на мрачната гора. Още дълго чуваха воплите на жените, останали от другата страна на ручия. Вешнянка бе заедно с жените. Тя не плачеше, а само се взираше в далечината с разширени очи. Хлипайки, жените се помъкнаха обратно. Вешнянка се промъкна в плевнята на Дикорос, в която бе неговият стар Дорчо. Тя прегърна коня през шията и зашепна в окусменото му ухо. Останахме си ние с тебе, Дорченце, сираци. Дали ще видим някога стопаните си, или ще погинат те в чистото поле като окосени стръкчета трева, и дори пролетният гарван няма да ни донесе вест от тях. Дорчо клатеше глава, опрял се на рамото на вешнянка. Сап, дървена дръжка на секира, лопата, тесла и други. Бележка на преводача. Аба, горна мъжка дреха от груп домашен тепан вълнен плат. Бележка на преводача, ратник, войскар-войник. Бележка на преводача – Аксамит Кадифе. Бележка на автора – Фуфудия. Топла дреха – Фланела. Половер. Бележка на автора – Пета глава – Народният сбор. Още преди обят ратниците от Перунов, Бор пристигнаха в районния център Ярустово, намиращ се на големия път от Муром Зарязан. Потъмнялата дървена църква – Еднодневката. Някога построена за един ден от целия свят бе гъсто окръжена от сбутаните един до друг кръстове на гробището. Между кръстовете се трупаха мужици с вили, копия и бойни секири. Виковете и шумът на народа се чуваха отдалече. Над хилядната тълпа тревожно ехтеше тревожният звън на медната камбана. Около хълма, на който стоеше църквата, се виеше ручей, чернещ се сред своите затрупани с сняг брегове. Там до водата се бе разположил шарен табор. Около стотина души, облечени необичайно, мъжете с общити с червени ленти плъстени шапки, жените с ярки цветни шабури, с жълти и зелени забратки, децата полуголи и вдрипи, се притискаха и шумяха около огньовете. Преминаващите се спираха до табора и към тях притичваха, протягайки голите си и мръсни от пепелта ръце, деца и припълзяваха жени. Всичките те твърдяха. Хлебец да яде трябва. Нашите българи, татари надкла. преминаващите даваха на бедняците парчета хляб и ускоряваха крачка. Пак българи, колко се избягали тук? Каква беда им се е случила? На стъпалата на църквата се показа старият свещеник, слилав филон от грубо отцветено домашно ленено платно с пришити жълти кръстове. Вдигаше високо с двете си ръце малък кръст и благославяше тълпата, като стреперещ глас крещеше. Дозрявайте, православни! Идват към Рус радни вой, мунгали, пастири, воеводство държашо безбожния хам Батии. Рад вража идва от към дивото поле, станат им е съгледан на река Воронеж. Мужиците внимателно се вслушваха, а свещеникът продължаваше да крещи. Чу бащицата наш, князът Юрий Ингваревич, че на границата на Рязанската земя е застанал Батии, немилостивият и лъжливият хам Пастирски. Нашият княз изправи вестоносци до братята свои и в Мором, и в Коломна, и в Красни, и до сина свой, Феодор Юриевич, в Зарайск, и до другия си син, Всеволод Юриевич, в Пронск. Всичките князе отговориха, че идват с множество война помощ, няма да оставят земите наши и ще се изправят в ратния бой редом с рязанците. Свещеникът замълча, а от българския табор долитаха викове. Хлебец! Дай хлебец! Дикорос стоеше сред тълпата, опрял се на вилообразното си копие. До него торопка поглеждаше отстрани лицето на баща си. Мрачни мисли замъгляваха строгите очи на Дикорос. Тате, попита го тихо торопка, като дръпна баща си за ръкава. Наистина ли идват пастири срещу нас или старецът бълнува? Ще поживеем, ще видим, каза Дикорос. Ти как го разбираш, кудреш. Като поклати тъжно глава, кудреш му отговори. Погледах онези българи, дето се мотаят долу до ручие. Порано те с кожени бутуши на гости с лодки ни идваха. И ние ли така ще се скитаме боси и немили недраги, бягайки от полетата наши? А и къде ще избягаме? Дозрявайте, православни! Не допускайте окаяният цар Бати да завладее руската земя, продължаваше да се даре свещеникът. Постъпвайте всички в големия полк на княз Юрий Ингваревич, че къде другаде? Къде е сборът? Пробуча Дикорос. В тълпата се чуха възгласи. Къде да се събираме? Кой ще ни поведе? Свещеникът им отговори. Сега дружинникът на Рязанския княз, славният витяз Евпати и Коловрат, ще ви каже няколко думи. Свещеникът скри медния кръст в пазвата си и мушна замръзналите си длани в широките си ръкави. Пред портика на църквата изтича висок воин с къса полушупка и железен шлем към неговия стегнато препасан ремачен. Пояс бе прикачена на дълга крива сабя с зелена ножница. Замахна с бойна секира с златни нарези и, като се изправи, огледа тълпата с весел поглед. След това се поклони ниско в трите посоки. Дълбок поклон вам, яки ратници, ловци на мечки, смели юнаци, украса и пример рязански. Дайте ми думата. Говори, говори в Слушаме те. Познавам ги аз тези татарски пастири. С очите си съм ги виждал, с ръцете си съм ги пипал и гръбнаците им лично съм пречупвал. А и те немалко белези са ми оставили на гърдите. Ето тази желязна шапка и тази крива сабя са взети от убит татарски княз. Виж го ти нашия Евпат и Коловрат. Преди 12 години. Мнозина от вас си спомнят, воювах заедно с ростовските дружиници срещу тези татарски злосторници. Далече стигнахме тогава, чак до Синьото море и на Калка се срещнахме с татарската рад. Тогава за пръв път видяхме как налитат, как избягват схватките, как бягат от нас, уж от страх, а то за да ни примамят към засада. Здраво се бият, само че не са упорити, ако нещо не им се отдаде веднага, офейкват на разни страни и в далечината отново се събират. Кудреш сръга дикорос в ребрата. Чуваш ли какви ги вършат татарчетата? Нас не могат да оплашат. Ех, такъв войвода да си имаме като нашия ловец на мечки Евпатий. Заедно сме ходили за мечки, та с него ще ни е и по-удобно татарите да бием. Евпатий каза още няколко огнени слова, призовавайки всички да тръгват към княжеския двор в рязан, където да се присъединят към големия полк. След това бързо изтича от църковния портик и, минавайки през направилата му път тълпа, видя дикорос. Здрасти и Савели, каза му той. Майче си се подготвил да воюваш, че и сина си воде с мен. И съседите ми са дошли. Искаме да се бием в твоята дружина. Ще ви взема. Бързайте към Рязан. Ще ме намерите в княжеския двор. Двама дружинници доведоха голям и сбуен равкон. Евпатий се метна на него и препусна по посока на Рязан. Шебур горна дреха от домашно такан вълнен плат. Бележка на автора. Филон Дреха без ръкави на православен свещеник, която се облича върху другите дрехи при литургия. Бележка на преводача. В 13 век много думи са имали по-друго значение, отколкото сега. Дозрявайте, събирайте се. Вой войн! Воеводство държащи под началството. Бележка на автора Рус, име на източнославянска държава, създадена през 9 век по поречието на Среден Днепър. През 12-13 XII век. Рус е наименование на древноруските земи и княжества. Влиза в основата на имената Русия, Руси и така нататък. Бележка на преводача Батии. Така руснаците са наричали Батухан. Бележка на преводача Воронеж, река в европейската част на Русия. Бележка на преводача Коломна. За пръв път се споменава през 1177 г. като пограничен град на рязанското княжество и търговско-занаячийски център. Кръстен на едноименната река. Бележка на преводача. Красни може би става дума за град Зарайск, чието старо име е било Красное. Бележка на преводача Фьодор Юриевич, Рязански княз. Убит заедно с жена си и сина си по нареждане на Бату, при когото е бил изпратен като пратеник с дарове, за да отклони татарското нашествие срещу Рязан. Бележка на преводача Всеволод Юрьевич, пронски княз, който е възможно да е убит през 1237 година. В историческите източници се споменава като Всеволод Михайлович. Бележка на преводача. Пронск, град в европейската част на Русия, на 69 км, южно отрязан, разположен на Ра. Проня. Бележка на преводача. Портик, колонада пред входа на голяма сграда. Бележка на преводача. Калка. Река. Приток на Ра. Калниус в Украина. На Калка е било първото сражение на руските и половецките войски срещу монголската войска, загубено от първите, бележка на преводача. Шеста глава. Рязанското вече, камбаната на вечето, още от сутринта призоваваше народа на вечето. В тихия мразовит въздух се разнасяха чести тягостни звуци, разпръскващи наоколо тревога. Чуваха се и в отдалечените околни села. Хората излизаха пред портите, вслушваха се и, надявайки припряно армяци и полушубки, грабваха шапките си. По затрупаните от снега ниви от двете страни на реката се зачерняха върволици от мужици, точещи се към града. Чуй как вечникът бие сбор. Разсъждаваха, докато крачеха мъжете. Какво ли е станало? Върху високия е стръмен бряг на ока целият затрупан със сняг стар рязан изглеждаше сребърен. Високите землени валове около града и детинецът в него, окръжен с стобор и стражеви кули, изградени от столетни дъбови дънери, правеха от града страшна и непристъпна крепост. Какво можеше да заплашва рязан? Защо така настойчиво биеше медният вечник? Отново кавга между князете ли имаше? Отново ли? Отговори ми, градище величаво, къде са времената на цветуща слава, когато твоят глас, бич на князете, звучеше медно тук в бурното вече, на съд или пък всеки да сече, призовавайки послушните ти синове. Деме Веневитинов. Ще пратят мужиците да се бият един срещу друг, както преди 20 на години при рекичката Липица. И за какво? За да свалят от гърбовете си един княз и да поставят друг на неговото място ли? Нека князете си се бият помежду си, но защо трябва да гонят към кланицата и мужиците? Както обикновено в пазарните дни, площадът на Соколовия хълм до Фогиевия стълб бе задръстен от селски каруци с зърно, брашно, замразени свински и телешки трупове, глинени съдове, дървени каци и разни селскостопански храни и прибори. Но през този ден площадът бе толкова пълен с народ, че селските каруци не се виждаха. Мужиците и гражданите се стичаха от всички посоки към площада като се стараеха да се приближат до портика на катедралната църква Успение Богородично, откъдето на вечето се изказваха князете и княжеските синове. Дикорос и спътниците му от Перунов Борси пробиха път до самия портик, където двама едри юнаци свалили шапките и полушубките си. Усърдно разклащаха железния език на голяма медна камбана, провесена на дървените стълбове на камбанарията до църквата. След острото прозваняване на малките камбани – от църквата изтича клисар с сплетена плитка и Расо и махна с червена кърпа на юначагите, биещи вечника. Те престанаха да звънят и изтриха с ръкави изпотените си чела. Тълпата още повече се притисна към портика. Можиците се качваха върху каруците и възсядаха в прегатните коне, защото всички искаха да разберат за какво е народният сбор. С проточено пеене от църквата излезе църковният хор. Зад него вървяха четири маяки псалтове викачи с черковни одежди, размахващи димящи кадилници. След тях тържествено изплуваха десетина свещеници с златни филони, с сребърни и медни кръстове в ръце и най-накрая се показа епископът, поддържан под мишниците от две момчета с облекло на послушници. След духовенството от църквата излезе рязанският княз Юрий Ингваревич, облечен в червен плащ. Корзно обшит с бисери и скъпоценни камъни. 20 яки дружинници с оголени прави мечове, опрени на десните им рамене, охраняваха княза и отблъскваха напиращия към портика народ. А през това време от катедралата излизаха все нови и нови лица. Великата княгиня Агрипина Ростиславовна, заобиколена от снахите си, младите жени на седемте княжески синове и племеници, старшите боляри и най-знатните приближени на княза. Юрий Ингваревич се изкачи на каменното възвишение до Камбаната на Вечето, а свитата му и духовенството се наредиха около портика. От другата му страна се събраха старейшините на градовете от различните крайща и близките паланки. Те стояха сериозни и скромни в овчите си полушубки и купени кафтани от тъмно сиво домашно такано сукно. Един от тях, благовиден старец с бяла брада, който бе старейшина на незначителна паланка, се поклони на княза отделно от другите и, като притискаше до гърдите си самураната си шапка, високо каза «Сполай ти, бащице наш, княже Юрий Ингваревич, да живееш заедно с княгинката ти Егрипина Ростиславовна в добруване и здраве, мъка да не знаеш и нас, малките хорица, да не забравяш. Позволи ми думата си да кажа. По каква причина народа събра? По каква причина заповяда да ударят вечника? За какво ти е притрябвал рязанският народ? Като изгледа мрачно тълпата, князът тръсна прошарените си дълги кадрици и важно се поклони на три страни към стихналата тълпа. Чуйте ме, православни! Заговори суморен и тих глас той. Поважна работа съм ви събрал. Не без тревожна причина гърмеше от сутринта камбаната на вечето. Трябва всички заедно, с обща воля и желание, да решим неотложен въпрос. Казвай, казвай, княже! А ние ще решим. Чуха се гласове. Още отдавна от пролета от дивото поле пристигаха лоши вести, че сред половецките ханове цари смущение, че половецките полкове се бият с непознат народ, дошъл отдалече, чак отзад Волга. Този народ е злобен и силен, победил е половецките ханове, изгонил ги от чергарските им станове из цялото диво поле и ги е ограбил напълно, доголо. Чуйте, православни, какъв народ се е появил – Пришелците отблъснали най-знатните ханове, победили ги и ги направили свои коняри. Какви са пък тези хора? Как се наричат? Също ли са пастири? Князът продължаваше. Този придушъл народ се нарича безбожни монгали и татари. Разгромили са половецките вежи и спозаклали са техните бикове и овни, а сега са тръгнали към нашата страна и са се спрели близо до заставите ни на река Воронеж. Татарите ни изпратиха пратеници безделници. За всичко разпитват, от всичко се интересуват, всичко искат да знаят. Двама татарски мъже и едно женище са. Дай ги тук. Да ги видим и да им кажем по кой път да си заминават обратно. Е, хайде сега доведете тук татарските пратеници, каза князът на дружинниците. И ги пазете като очите си, за да не започнат нашите момчета да се закачат с тях, че колко им е да ги обидиш все пак са пратеници на могъщия татарски цар Бати. Веневитинов, Дмитрий Владимирович, руски поет от романтичното направление, преводач, прозаик и философ. Бележка на преводача. Армяк връх на селска дреха от дебел шаек. Бележка на преводача. Вечник, камбана за събиране на вече. Бележка на преводача. През 1216 година един от синовете на великия Владимиро Суздалски княз, Всеволод Юриевич, голямото гнездо Константин, удържа победа при Ра. Липица в междуособните феодални войни и става велик Владимиро Суздалски княз. Бележка на преводач. Вежи. Шатри. Юрти. Бележка на автора. Седма глава. Татарските пратеници. Няколко дружиници забързаха към княжеския дом. Върнаха се оттам с татарските посланици и ги преведоха до високия подиум в близост до камбаната на вечето. Пратениците бяха трима. Първият бе старец с кожена шапка, превързана с бял плат и с дълга до петите жълта шуба от лисичи кожи. Другият бе набит млад воин с пластена шапка с обърната периферия, син кафтан и крива сабя на пояса. Нещо необичайно се чувстваше в този воин, който имаше къс врат и богатирски плещи навъсено безбрадо лице и властен поглед. Поглеждаше към тълпата със спокойствието и равнодушието на човек, свикнал да заповядва, да осъжда на смърт и да помилва. С вида си третият пратеник изуми всички. Това бе стара жена с подпухнало лице и шевливи безумни очи, с меча кожа на плещите си и висок калпак на главата, а на пояса и сремачета бяха закачени мечешки ногти и зъби и раковини, тънки дълги крачета и голямо кръгло дайре с нарисувани звезди по него. Нито за миг тя не оставаше спокойна, като през цялото време се оглеждаше наоколо, сякаш търсеше нещо и мърмореше полугласно някакви странни думи. «Та това е вещица чародейка», казаха от тълпата. «Кажи ни, княже, какво искат пратениците? Какво търсят от нас?» Князът каза на най-близкия до него думен болярин разпореди се да кажат на народа, защо са благоволили да дойдат в града ни. До пратениците се появи преводач. Лихар кудреш сръга с лакът дикорос. Гледай да видим, ще познаеш ли преводача, та нали той при нас, в Перунов Боре идвал. Помниш ли търговеца българин, който срещу кърпи, игли и гердани искаше кожи? Кой да знае, че е бил техен съгледвач, разузнавал пътищата и пътеките, чумата да го тръшне, дано. Преводачът разговаряше с пратениците и полугласно предаваше отговорите им на члена на болярската дума, който, обръщайки се към тълпата, започна да обяснява с висок глас. Чуйте, княже и княгиню, и народа е православен, какво искат от нас монгалските пратеници. Казват, че техният цар Бати, Джочиевич, е на всички князе княз и на всички царе цар. Всички народи се били покорили на дядо му, хан Чагонис, и той ги стиснал в юмрука си според тези безделничещи пратеници сега, и руският народ е длъжен да се покори пред цар Бати Джочиевич. А ако не поиска да превие гръб пред него, Бати всички ни ще стъпче с конете си, както вече е размазал всички половецки ханове, като ги е направил свои пастири и коняри. Напразно се хвалите. Това няма да го бъде. Развика се стоящият близо до княза Евпатий. Разбира се, че се хвалят, каза княз Юрий Ингваревич обясни им да не ни заплашват, а ясно да кажат какво искат от Рязанската земя. Боляринът отново се обърна към преводача, а той към пратениците. Младият монгол говореше рязко, тропаше с крак и се хващаше за кокалената ръкохватка на кривата си сабя. Допрял длани, старият пратеник стоеше неподвижно, а женището вещица се гърчеше, подскачаше и мърмореше неразбираеми думи. Боляринът отново заговори. Не се гневи, княже, на безсрамните думи, които чух от тези монгалски пратеници. Те искат постоянен дан, десятък от всичко, и за князе, и за хора, и за коне. Всеки десети бял кон, всеки десети сивокафяв, всеки десети риш, всеки десети петнист. В тълпата се възцари тишина, предвещаваща буря. Ясно прозвучаха думите на княза. Когато няма да ни има, нека вземат всичко, през тълпата премина шумна вълна, чуха се възгласи и смях. Хо-хо-хо! Виж ти какво му се приискало, вземи си от хъпи. Гони ги, княже, назад в дивото поле и насъска и след тях кучетата. Въртейки злите си очи, пратениците наблюдаваха как се увеличава заплашителният шум на площада. Князът се обърна към Евпатии и му каза. Ти умееш да разговаряш с нашите креслювци. Успокой ги, че току виж разкъсали пратениците. Евпатий с лекота скочи върху подиума на вечето и, като направи знак с ръка на тълпата, завика толкова високо и ясно, че думите му достигнаха до най-отдалечените мужици, седящи в каруците с сено. Чуй ме, народа Рязански! По-рано Рязан се смяташе за паланка, за селящина, а се нарича престолен град. А в града трябват обноски не като укривокраките мужици, а вежливи и с усмивчица. Не е прилично чуждоземни пратеници да се посрещат с обидни думи и да се изпращат с насъскани кучета. Всички вие сте юнаци, украса и пример Рязански, така че не врете лицата си в калта и се дръжте като соколи. Хо-хо-хо, зашумя тълпата. Колко е красноречив нашият Евпатий! Монгалските пратеници поискаха много от нас, но кой от половецките пастири, когато ни е продавал коне, не е искал три пъти по-висока цена? Нека им кажем, благодарим ви, скъпи гости, за добрата дума, но не ние сме стопаните. Не ние решаваме. Има поглавен стопанин от нас и той е Великият княз Георгий Всеволодович в престолния град Владимир Суздалски. Тък му към Великия княз и ще препратим пратениците на Монгалския цар Батии. Ще ги закараме с почести на селски шини, покрити с килими и покривала за краката от мечи кожи, на тройка с дейренца и камбанки. И нека великият создалски княз Георгий Всеволодович да им каже думата си. Дали да даваме всеки десети мужик и десети кон на татарите, или да поизчакаме още. Правилно е в Точно така. Да се изпроводят гостите в град Владимир. А сега княз Юрий Ингваревич моли скъпите гости в собата си да опитат гостоприемството му, пироги и колачета. Обърна се към пратениците Евпатии. Те напуснаха районния център. А народът още дълго не се разотиваше и се вълнуваше на площада. Всички говореха, че трябва да се вдигнат в защита народната земя и да прогонят нахалния враг, преди да е нахлул в рязанската земя. Князът нагости славно татарските пратеници. Слугите принасяха безброй разнообразни и вкусни блюда. Заедно с пратениците вечеряха и болярите от думата и старите дружинници. Пратениците ядяха твърде малко и предпазливо като първо помирисваха всяко парче, а от виното и от медовина дори не вкусиха. След вечерята пред предверието бе докарана тройка, сплетен кош върху плазове, послан с пухкави кожи, но пратениците отказаха да пътуват в шейна. Поискаха конете си и тръгнаха, яздейки. Князът заповяда тройката с шейната да ги следва неотстъпно, в случай, че на пратениците им се прииска да поспят по пътя а охраната им повари на полустотня от конни дружинници. Като изпрати пратениците до вратата, князът извика Евпатии и му каза «Усеща сърцето ми, че буреносен облак идва към нас от към дивото поле. Трябва да се извика на помощ всеки, който може да държи меч». Заедно с монгалските пратеници изпратих във Владимир брат си да помоли великия княз Георгий Всеволодович да вдигне целия народ Суздалски, Ростовски и Белозерски, да извика на помощ Велики Новгород и да бърза насам срещу татарите, докато ние водим преговори с тях. А в дивото поле при татарския цар ще изпратя своя син Фьодор с дарове и с хитри думни боляри бати да увещават. Ти е в пати, заминавай за Чернигов, кланяй се там до земи на княз Михаил, но доведи неговата рад на помощ. Страхувам се да изпратя други го там, защото и войска няма да доведе, а и сам няма да се върне. На теб, Евпати, ти вярвам. Няма да подведеш кръвните си, братя, рязанците, и на време ще пристигнеш с помощта. Вземи от конюшните ми колкото искаш коне за смяна и се връщай колкото се може по-скоро. И още същата нощ Евпати препусна към Чернигов. Болярска дума, виж съвет при княза в Русия, който се състои от представители на феодалната аристокрация. Дейността му има законодателен характер, като обсъжда въпросите на вътрешната и външната политика, религията и пере. Бележка на преводача Георгий Всеволодович. Велик Владимиро княз. Наричан още Юрий Всеволодович. През 1208-1209 година разбива рязанските князе и опустошава крайморските земи. Воюва успешно с българите и основава град Нижни Новгород през 1221 година изпраща Малък отряд за битката срещу татарите на Ра. Калка, но той закъснява и се връща от средата на пътя. Към края на 1237 г. при него идват пратеници на Бату, които искат да се плащат данък на татаромонголите, а после рязанските князе го молят за помощ срещу татарите, каквато той не дава. Като опустошават рязанското княжество, татарите разбиват приколом на Владимировската войска, Ръководена от сина на Георгий, Всеволод превземат Москва, пленяват другия му син – Владимир и на 7 февруари 1238 г. настъпват срещу Владимир. Като оставя във Владимир синовете си Всеволод и Мстислав, Георгий отстъпва с племениците си в Ярославската област, където събира войска срещу татарите. Последните предават на огън и меч Владимир и продължават на север. На 4 март 1238 г. при неравна битка Георгий умира. Православната църква го канонизира. Бележка на преводача. Владимир Суздалски, град Владимир Нара. Клязма. Бележка на преводача. Белоозерско княжество. Възниква при началото на образуването на руската държава. Но след това остава някак си сянка. През 12 век се споменава като част от Ростовското княжество. Татарското нашествие и свързаното с него разделение на ростовските земи отново го определят като самостоятелно княжество. Бележка на преводача Новгород, град в европейската част на Русия, на река Волхов. Бележка на преводача Чернигов, град в Европа, в Украина, на Ра. Десна Известен е от 9 век. Център на Черниговското княжество бил е и в състава на Литва и на Полша. Бележка на преводача. Михаил Всеволодович, Черниговски княз. През 20-те, 40-те години на 13 век участва активно в политическия живот на Южна и Североизточна Рус. През 1223 година едва не е убит в битката на Ра. Калка, където загива Чичу Мстислав Святославович, поради което се озовава на Черниговския престол. През 1236 година атакува Киев с полоцки наемници и става княз скоро е изгонен от Ярослав Севолодич, но 1238 г. отново завладява Киев и пак става негов княз. След разгрома от татаро-монголите на Черниговското и Переяславското княжество отказва да признае властта на татарите, които тръгват срещу Киев, и той е принуден да бяга в Унгария, а след това и в Полша. През 1245 г. отива при Батохан, надявайки се да получи от него черниговското княжество, но е убит за отказ да изпълни езическия обред за пречистване с огън. Канонизиран е от руската православна църква. Бележка на преводача. 8 глава. В дивото поле. Вече три дни ратниците вървяха на юг, навлизайки все повече в дивото поле. Рязан предната крепост на руската земя с всичките му тревоги и суетни, остана далече зад тях. Начело вървеше конният отряд под началството на княз Всеволод Пронски. Конниците се бяха проточили в дълга върволица по отъпквани от векове друм през степта. А още по-напред, на самия хоризонт, препускаха конните разузнавачи, изпратени да следят дали няма да се покажат вражи отряди. Изкатерваха се върху полегатите хълмове и самотните могили, подаваха знаци, като подхвърляха шапките си и кръжаха на място и отново се понасяха и степните простори. Наоколо се простираше пустинната и безкрайна равнина, затрупана със сняг. Тук, там по полегатите хълмове се мяркаха трепетликови храсти с още не паднали червени листа или чернееха ивици от дъбови гори, по край вкопали се в земята в виещи се рекички. Пътят вървеше на югоисток под формата на мрежа от пътечки, отъпкани от керваните от далечния сурож, стадата и табуните на степните хора и бродещите на групи по степта хищници. Всичките те отиваха към задлесието, както тогава се нарича Северна Рус. Едни за размяна и търговия, други за набези и грабежи. Торопка крачеше по пътечката, като следеше с алчен поглед конниците. Наслаждавайки се на разпрострелите се пред него степни простори, той малко мислеше за опасността, като се гордееше, че за пръв път участва в поход като възрастен мъж. И страшно, и весело бе да си мисли, че ще му се наложи да се бие с незнайните хора, страшните татари. Може би щеше да си спечели слава, като се отличи пред очите на останалите ратници. Напоследък баща му казваше, «С теб сме ходили за мечки и ти вероятно вече си разбрал, че звярат е пострашен, само докато го видиш а след като си го видял, вече мислиш само да не ти избяга. Татаринът е също като нас, човечище, и с нищо не е по-силен, а, нападайки, крещи, защото го е страх, и напира, око корил очи от ужас. А ти си отваряй очите, не отстъпвай, че ще увеличиш смелостта на врага. И го посрещай с топора, или вилообразното копие. Баща ми е запознат с воинското дело, мислеше си торопка. Той с създалците се е бил, и в дивото поле е ходил, и неведнъж се е връщал в къщи, превързан с потъмнели от кръв превръзки, според сметките на торопка в дружината имаше около 2000 ратници. Хората крачеха безредно, кой през, където му бе удобно, разделени на стотни. Хората от стотнята се държаха близко един до друг, като не се смесваха с другите стотни. Всяка стотня бе водена от княжеските дружинници. Той яздаше едър кон украсен с медни токи и синджири. Начело на някои стотни вървяха старейшини, умеещи да воеводстват и ходили и по-рано в дивото поле. След всяка стотня се точеха стоките. Те се състояха от каруци и шейни с плазове и плетени кошове, в които имаше самуни житен хляб, чували с брашно, олющено просо и сланина. В същите тези шейни бяха натрупани ризниците, броните, оръжието и кожусите – за да им е по-лесно на ратниците да вървят. Шейните, положени на дървени плазове, се разклащаха силно по нанадолнищата и на завоите и ратниците притичваха, за да ги прикрепят, да не се обърнат. Ратниците от Парунов бор вървяха заедно в една стотня си рустовските мужици. Отпред ситнеше с ликовите си цървули ниският и широкоплещест Ваула Мордвин. Пееше своите мордовски песни и рязко ги прекъсваше, когато забелязваше нещо ново и невиждано досега. За пръв път попадаше в степите, защото целият му досегашен живот бе преминал в горите. Когато стадо Сейги се измъкна от един дол и, виждайки тълпата от хора побягна с дълги скокове, прилепили до гърбовете си извитите си рукца, Ваула чак приседна от възторг и се затупа по бедрата. Клёщавият и висок, звяга вървеше мълчаливо след Ваула, потънал в невеселите си мисли. Хайде, да звяга краката са ти дълги, така че хвани някой козел за опашката. Че трябва ли да тичам след тези козли? Вие, мордвите, всичките сте че връсти, дори подскачащ заек, за ушите хващате. Та ти си тичай след тях. Лихар кудреш вървеше отстрани, често изтичваше на някоя могила, вглеждаше се в далечината и обясняваше. Там на изток боровият поток тече, а от запад плодовият поток. Двете рекички се вливат в река Воронеж. А ето там, под Яра, миналата година, стояха белите въжи на половецките ханове. Бяха докарали овни и бикове за продан. 12 дни при тях живях. Набивах железни скоби на каруцата на техния хан и обрачи на колелетата й. Нищо и никакви хорица. Научих се да говоря по тяхно му, наричат себе си комани. Сред тях оставих по брати ми братя. Хубаво е през пролета в степта. Тревата е по-висока от човек. Рогата на бик дори не се виждат отгоре. Й. През пролета пастирите имат много мляко и от овчото правят кашкавал, а от кобилешкото – опияняващ комис. През пролета всички половци са весели, песни пеят край огньовете си и танцуват. Дикороз вървеше мълчалив и намръщен. Един-два пъти каза замислено на торопка. Не знам, ще се върнем ли цели в къщи. Когато започна да се стъмва, Стотнята спря в едно дъре близо до полегат бряг на една рекичка. Отсрещният бряг бе висок и стръмен. Там се притеиха стражите за през нощта. Поставиха шейните в кръг. Вътре в него запалиха огньове. Горяха репеи и бурени, от които още по светло бяха събрали много, за да не огасва огънят през цялата нощ. Спънатите коне пасяха наблизо, като пощипваха миналогодишна трева и къмъж. Като взеха кожусите си от каруците, Мужиците се натъркаляха един до друг край огньовете, слушаха разказите на врели и кипели в живота хора за дивото поле, за живота на руските арестанти, в половецки плен и за смелото им бягство от него. Посред нощ баща му разбуди торопка, нареди му да отиде на пост и до зазоряване да пази на високото възвишение. Притай се там и не си показвай, и носа, дори и не помръдвай, защото татарите могат да се прокраднат и да те заколят. А ако забележиш нещо, вдигай тревога и викай за помощ. Торопка се покатери на хълма и се притей в храстите сух репей. Наоколо бе тъмно. До рекичката в дерето догаряха огньовете. Около тях мирно похъркваха мужиците, а наблизо тревожно, сякаш чувствайки близостта на зверове, прахтяха конете. Торопка седеше на штрек, стиснал здраво в ръка вилообразното копие. Сънят бягаше от очите му, и той забрави умората си. Стори му се, че в тъмнината към него пълзи татарин, стиснал дълъг нож между зъбите си. През мъгливите парцали на ниските облаци тук, там прозираше черно небе с дребни звезди. Тихо шумоляха високите стебла на буренака. Като се замисли, торопка си спомни последните думи и прегръдки на майка си, пронизителните писъци на жените, вкопчващи се за тръгващите мужици и отстрани на всичко това – вешнянка с немигащи широко отворени очи. Но друга картина засенчи образа на вешнянка и още по-ясно застана пред него. Бърз и строен половецки кон, препускащ през степта. Като част от челен дозор, той препуска с коня, търсейки при Тейлия се татарин. Ето на къде се стремяха всички мисли и всички копнежи на торопка. Меланхоличен протяжен вик се разнесе откъм степта. Така понякога нощем крещеше неяситата в гората. Друг тънък вой се чу от някъде по-близо. Какво бе това? Вълци ли или татарските съгледвачи си подават сигнали един на друг и се прокрадват в мрака. В тъмната нощ небето бе светло и върху него ясно се очертават стъблата на сухия репей. На едно място те силно се разклатиха. Охо, това небето ку така. Някой се промъква през буренака показа се човешка глава. Човекът се понадигна, обърна се, оглеждайки се и отново безшумно се отпусна в тревата. Свой ли беше или враг? Дали да завика за помощ? Така врагът щеше да избяга. А ако е свой, ще му се присмеят, че напразно се е изплашил. Торопка се вслушва във всеки шум и чака. Дали няма да се покаже отново главата? Ето, че непознатият отново се надигна, но този път отдясно и по-близко торопка чака и се вслушва в пресипналия шум отляво, приличащ на дишане на звяр. Усеща острата миризма на необработена овче кожа и чува шепот, който не е руски. Непонятна реч. Някой се притаи съвсем близо до него. Ще го забележи и ще го порази с меч или стрела. Не трябва да се бави. Трябва да го изпревари. Може би и похвала от старците ще получа за смелостта си. Припомни си доскорошните си мисли вилообразното копие е готово в ръката му, а краят му е остър като жило. Като напрегна всичките си сили, торопка се хвърли напред. Вилообразното копие потъна в нещо еластично. Стон пресипнал и сдържан, за да не се издаде, но и жален. В същия момент върху торопка се стовари нечие тежко тяло. Друго притисна краката му. Твърди длани обхванаха лицето му, притиснаха носа му, а пръстите им здраво стискат устата му, като не му позволяват и дъх да си поеме. Торопка се бори, опитвайки се да се освободи, но го притисна още тежест. Някой го души за гърлото. Не може нито да извика, нито да изтене. Влачат го по земята. Как да даде сигнал на баща си? Баща му няма да остави сина си в беда. Но на торопка му е трудно дори да диша, камо ли да извика. Влачат го през храсталака, защото тръните на изсъхналия репа и закачат и късат дрехите му. Ръцете, твърди и силни, миришат на нещо чуждо. Натъпкват кърпа в устата му, превързват лицето му. Краката и ръцете му са здраво свързани с върви. Сурош, търговски крайморски град в Крим, днешен судак. Бележка на автора, стоки по онова време са се наричали обозите. Бележка на автора, яр, стръмен бряг. Бележка на преводача, комани, кумани. Бележка на преводача, руският сър, както е в оригинала, е нещо средно между сирене и кашкавал. Бележка на преводача дозор малки военни подразделения, които служат за охрана, разузнаване и свръзка при бойната дейност на войските. Бележка на преводача неясита е сола. Бележка на автора девета глава. Татарите тръгнаха. През лето 6745 от сътворяването на света, прийде безбожният цар Бати на руската земя и стоя на реката на Воронеж, близо до Рязанската земя. Повест за разоряването на от Бати летопис от 13 век. Татарите вървяха на север по онзи път, който по-късно, отъпкан от кримските татари, започна да се нарича Калмиуски друм, минаващ по водораздела между Дон и Донец. Там пътят бе лек, не се налагаше прехвърлянето през пълноводни реки, а закъснелият сняг леко поръсваше степта и тук там в деретата вятърът навяваше преспи. За огньовете имаше достатъчно бурени и репи. През есента не бе имало степни пожари и повяхналата трева. Готов фораж за непретенциозните татарски коне. Лежеше навсякъде, смачкана от есенните дъждове. Половецки водачи водеха татарите. Последните вървяха в отделни отряди, родове и колена. Многобройни струпвания на коне, напредвайки с широко разтеглени флангове. Имаше голяма надпревара и съперничество между отделните отряди и племена. А и за плашителните заповеди на субете й, Багатур изискваха те да не се смесват и никой да не навлиза в чужд лагер. Изостаналият поради някаква причина и попаднал в чужд лагер татарски конник, бе посрещан с насмешливи възгласи. Ой е бродяго и миткало, от кое племе си. Изостаналият бе задължен да отговори със своя боян уран. Уибас или е баганам кайда им. Или пък с друг и веднага получаваше в отговор. Токтабаец. Веднага се познава, защото токтабайците кон с пришита опашка са му купили. Джузнаецът никога не можа да намери биче си, затъкнат зад гърба му. Кара Биркли заспал на крадения кон, а той докарал крадеца при стопанина си. Посредством куриери всеки отряд поддържаше връзка с хана си, а той с главната квартира, в която бе разпореждащият се с всички войски Джихангир Батухан, а заедно с него и военният му съветник, еднокият субета и Багатур. Единайсетте принцове чингисиди вървяха, всеки със своя отделен тумен от по 10 000 конници. Нарочни военни съветници, прикрепени към принцовете, държаха в свои ръце цялата власт над войните. Принцовете прекарваха безгрижно времето си, като ловуваха с хръдки и соколи и пиянстваха, напълно доверяващи се на своите съветници, преминали през суровата школа на войната, при походите на страховития Чингисхан. Батухан водеше всичките си отряди на север в широк фронт по специални пътеки и през определени места, оказани от строгите наредби на Субета и Багатур. Кипчакски водачи, охранявани от монголски стражи, под страх от смъртно наказание издирваха местата за спиране. В този поход на 300 000 войска на север коренните монголи бяха малко, всичко на всичко около 4000, но играеха основна роля в разноязичната армия, явявайки се ръководители, военни съветници, телохранители на чингисидите. Именно те наблюдаваха за спазването на реда и изпълняването на заповедите на главната квартира – Оргата. Конниците яздеха без багаж и без юрти. Спяха на земята в близост до пасящите коне, защото загубата на коня по време на поход бе сигурна смърт в безкрайната степ. Мнозина от войните имаха по два или по няколко коня и по време на път се прехвърляха от един кон на друг. Шатри и разглобяеми юрти се полагаха само на знатните ханове, защото не подобаваше често да се показват пред простите войни и да седят редом до тях край огньовете. Че връсти слуги от пленените арестанти водеха десетки високи и бързоноги камили, натоварени с разглобените на части шатри, юрти, купища на шарени кечета, медни, котли и хранителни запаси, чували с брашно, урис, сушено грозде, опушено и сушено конско месо и осолена сланина. Подрънкващите соковите си слуги успяваха при всяко спиране да издигнат няколко юрти за Хана, жените му, военния му съветник, лекаря му, звездоброеца му, писаря му, молата му и най-важните хански дърмояди и да приготвят обяд за тях. Обикновените войни сами се грижаха за прехраната си и се хранеха с това, което успяваха да си доставят по пътя. Гладът бе основната сила, която не позволяваше на един отряд да стои дълго на едно и също място. Трябваше да се движат напред и все напред, като излапваха всичко, което срещнаха по пътя си. Със своя 5000 отряд от кипчаци, хан Баяндер се движеше пред монголо-татарската войска. Бе му възложено да оглежда степта, да извършва разузнаване, като научава къде се намират предните стражеви постове на руснаците и да се опитва да ги хваща, за да може срочно да доставя хванат език в шатрата на Субета и Багатур. Баяндер бе отделил от отряда си 400 дръзки нукери, които се кипреха на конете си далеч напред, бяха очи и пипала на отряда, и всеки ден докладваха на хана си всичко, което са забелязали в пустинната равнина между бившите половецки владения и руските гори. Тази пустинна ничия полоса представляваше полегати хълмове с редки дъбови кории по теченията на реките, дарета и долове. В даретата можеха да се крият цели полкове, очакващи противника, поради което отрядът на хан Баяндър се придвижваше предпазливо напред, като, опасявайки се от засади, Спираше да нощува до стръмните брегове на потоците и изпращаше напред шпиони от най-ловките си нукери. Всеки ден пристигаха куриери от субети, бъгатур с една и съща заповед: Дайте пленници! Пратете ни език! Ако няма пленници, ще преместя Хан Баяндер в тила на войската, да се влачи на опашката и да се храни с огриските от бъдещите ни победи. Хан Баяндер се сърдеше, викаше при себе си хилядниците, бимбашиите, Хилядниците викаха и хокаха стотниците, юзбашиите, а стотниците свирепстваха над десетниците, омбашиите. В една от челните стотни бяха зачислени четиримата сина на Назарки Керизек. Веднъж началникът на стотнята, Тюляб Бирген, бивш обикновен Нукер Соколар при Баяндер, извика четиримата братя при себе си. Вие, степни вълци, сте смели джигити. Вие като гущери ще се скриете в пясъка. Заминавайте тази нощ напред, към онази далечна дъбова кория. Днес там са били забелязани урусутски конници. Трябва да ги издебнете. Промъкнете се незабелязано през даретата до самата кория, там се скриете и пленете поне един урусут. Завържете го и го домакнете непокътнат. Като поглаждаше блестящата си черна брада, началникът на стотнята поглеждаше изпод вежди четиримата братя. Те стояха намръщени, защото получената заповед не ги радваше. Защо не отговаряте? Най-големият Демир каза: Ако доведем Урусут, какво ще ни дадеш за награда? Ще разкажа за вас на Хан Баяндер. В негова власт е да ви награди. Е, не така. Дай на всеки от нас по един овчи кожух. И сам виждаш в какви съдрани чапани ни се налага да нощуваме в открито поле. А ти возиш със себе си два вързопа шуби, отнети от Кипчакски лагер. Ние мръзнем. Доведете ми утре сутринта Орусут и ще има покожух за всеки го от вас. Трябва да удържиш на думата си. Вторият брат, Бори Бей, каза. Заповядваш ни да тръгнем, пълзейки към корията, но от това нищо няма да излезе. Ние не се боим толкова от урусутите, колкото от ходенето пеша. Ние сме свикнали да яздим коне, а и подметките ни ще се отпорят много преди да стигнем до корията. Там трябва да се отиде през нощта, когато е тъмно, и конете да се скрият в някое даре, след което да потършуваме изкорията. Може пък да грейне огън, на който да се топлят стражите им. Тогава ще се нахвърлим върху тях. А ако русутите са много, как ще запазим главите си на раменете си? Само конете могат да ни спасят. Вземете конете си. След смелата сянка тича успехът. Само не се връщайте с празни ръце и домъкнете на полуумрял пленник, а съвсем невредим, така че да може да бъде показан на хан Баяндер. И му попарлете петите, за да си изпее всичко. Алах да ви е на помощ. Дон, река в европейската част на Русия. Бележка на преводача, Северски Донец. Един от главните притоци на Дон. Бележка на преводача Джузнайци, Кара Биркли, Кипчакски родове. Бележка на преводача. Дърмоят, готован, търтей, безделник, храненик. Бележка на преводача. Десета глава. В татарската челна стотня. Челната стотня на Тюляп Бирген се бе разположила в долината на скитащите покойници. През нея протичаше ручей, покрит следена кора от студа. Имаше и запазени землянки, окражени свал и дървен стобор. По-рано тук е бил лагер на Рязански стражеви пост научили за настъплението на татарите, рязанците се бяха оттеглили на север. Преди до този пост идваха руски търговци и търгуваха с чергарите, докарващи стада добитък. Навсякъде земята бе засипана с конски тор и овнешки дърдонки. При пристигането си в тази долина, стотнята на тюляб Бирген завари в нея само една клющава старица с черни святкащи очи и нос на сова, която равнодушно седеше на прага на полусротена землянка. Претършувайки землянката, татарите отнеха на старицата всичко, което намериха, като й оставиха само широките и шалвари, изпокъсания и чапан, и глинената спукана стомна, с която тя гребеше вода от ручия. При вечер, когато татарите се готвеха да спят, старицата се приближаваше до огъня, подбираше огриски и тихо се връщаше на своя си прак. «Коя си ти?» – строго я попита кипчакският водач, сентяк, който бе прикрепен към стотнята. Ясирка. Родена съм в Пятигорието. Докато бях силна, ме държаха на верига и ме караха да работя. А когато станах стара и слаба, ми казаха, върви в която от четирите посоки искаш. А къде да отида? Чи през степта. А степта се растилаше наоколо пустинна, наръсена със сняг, върху който се пресичаха следи на сайги, лисици и вълци. Конниците надникнаха във влажните и срутилите си землянки, из които пълзяха мокрици и стоношки, изплюха се и си издигнаха полегати навеси от пръти и камъж близо до огъня. Прекарваха времето си, като лежаха до огъня, или се изкачваха на съседните възвишения, където се притаяваха в буренака и наблюдаваха степта. Част от спънатите коне пасяха в долината, където все още имаше камъж, а останалите, оседлани, бяха винаги в готовност. В най-добрата землянка, Чието покрив не бе пробит, се настани стотникът Тюляп Бирген. В нея бяха запазени тумбестата глинена печка, направена от уросутите и наровете от около нея. Подганал крака и наметнал шуба на плещите си. Стотникът дълго седеше на наровете и мълчаливо наблюдаваше пламтящия в печката огъня. Джигитите проклинаха това място, наречено с мрачното име Долината на скитащите покойници. Къде ни прати Хан Баяндер? Нима в степта няма по-добро място от тези землянки, приличащи на разрити гробове и старица, която ни пази. Докато всички издъхнем тук, то мокър сняг, ту студ, няма време да си изсушим дрехите. Кога ще тръгнем напред, за да се сгреем на огъня на горящите градове и да се преоблечем с уросудски шуби от златки и самури? Суеверните джигити по цели нощи не гасяха огньовете, а изкачилите се по възвишенията стражи се тресяха от страх и се оглеждаха дали в степта не бродят непогребани войни, загубили главите си по тези места. Тревогата бе усилвана и разпалвана от Мола Абдурасули, натрапил се на стотнята още в Сигнак. С поученията си слабят и с гъста брада Мола не оставяше конниците на мира, изисквайки да се молят по пет пъти на ден. При всеки удобен случай той подхващаше молитва а нощем плашеше слушателите си с разкази за дяволиите на погубващия правоверните лукав и близ, за бродещи и степите мъртъвци и за летящи нощем джинове, които пият кръвта на спящите хора. За спасяване от нечиста сила молата им пишеше тесни лищета с магии, учеше ги на заклинания, прогонващи злите духове и доказваше, че без неговата помощ войните отдавна щяха да се измрели от болести и лоши очи. Мола Абдурасули проспиваше голяма част от времето си върху наровете в землянката на стотника, но притежаваше изострен нюх. И когато започваше варенето на нещо или печенето на храна, веднага се събуждаше и присядаше до огъня, за да участва в яденето. Бе им останала малко храна, защото овните, отнети от половецките чергарски станове, отдавна бяха изядени, поради което войните не гледаха с добро око на молата. Сядаха плътно един до друг в кръг, около котела с прясна каша или сбърканица от обрезки от сушено месо, но молата настойчиво четеше молитви и, без да се притеснява, се провираше през седящите поблизо до котела. Началникът на стотнята тюляб Бирген извика двама десетници, Кадир и Джабар, вече две денонощия, как ги няма четиримата братя. Дали Аллах не ги е подложил на изпитание? Те трябваше да се добърат до Онзи Дабак? който се вижда в далечината. Трябва да се тръгне по следите им и да се разбере какво е станало с тях. Ти, Кадире, ще вървиш по следите на четирите им коня, докато не намериш братята. А ти, Джабаре, ще тръгнеш настрани, ще направиш кръг и също ще се отправиш към дабака. Ако в него има скрити урусути, те ще излязат оттам и ще подгонят единия от двама ви. Тръгнете назад и примамете урусутите насам, а аз ще тръгна със сотнята си, ще се нахвърля върху тях и така може би ще хванем поне един език. Задачата е важна, защото е от главната квартира на Батухан и трябва да бъде изпълнена, каквото и да ни струва това. Тръгвайте! Стотникът Тюляп Бирген стоеше, подпрян на стълба на землянката, без да отклонява на си поглед от степта. Бе набит, чумерен и мълчелив. Имаше здрава ръка, и можеше като на шега да удържи хванат с ласо кон. Черната му брада бе подстригана във формата на лопатка, а бузите му бяха избръснати. Един от джигитите, обявил се за негов нукер, се грижеше за подстригването на брадата му и за блясъка на космите на дорестия му кон. Клечеше на две крачки от него и бе готов да се втурне, на където трябва и при най-малкия знак от страна на стотника а Тюляп Бирген се вглеждаше в пролома на хълма и по-нататък в степта, като все още се надяваше, че четиримата братя ще се появят заедно с пленен от тях Урусут. Джигитите му седяха наблизо, около огъня, и слушаха какво им говори Мола Абдурасули. Цялата степ наоколо е безмълвен гроб. Тук са се били народи срещу народи и падналите войни не са били погребани. Поради това тук нощем се чуват стонове и бродят отряди от покойници на призрачни коне, те изплуват като лека мъгла от деретата, препускат в безшумни редици по полята и се сблъскват с други отряди. Тогава ясно се чува звън от меч, удрящ се в ризница. От степта долетя далечен отчаян вик, прекъсна се и скоро след това се повтори отново. Да се затрупа огънят, заповяда полугласно стотникът. Джигитите засипаха огъня с пръст. Пламъците му замряха с трепкащи, угасващи от блясъци околността потъна в мрак. Джигитите безшумно се промъкнаха по възвишенията. Отдалече се чу тропот. Приближаваха се стремително препускащи коне. На смътната лунна светлина, проникваща през сивите облаци, се забелязваха приближаващи се сенки. Това са те, покойниците, прошепна нечи глас в тъмнината. Мълчи и си отваряй очите, се чув отговор. Табун от няколко десетки коня се приближи до ската на дерето спря за миг и бясно се понесе по нанадолнището към ручия. Чуваше се глух, тропот на копита, плясък на вода и изпрахтяването на коне, пиещи вода. Нещо ги бе разтревожило. Като се блъскаха и мачкаха един друг, те отново се втурнаха напред в тъмнината с изплашена стремителност. Покатериха се по ската на дерето и препуснаха през степта. Наблизо се чуваше шум, скимтене, глухи удари на копита. Палете огъня! Всички при мен. Грабвайте ласата. Кръщеше стотникът. Джигитите се засуетиха. Огънят пламна отново и освети петнист кон. Ласо обвишията му и се опъна като струна. Стотникът завързваше края му за ствола на една офика. Дървото потрепваше от дърпането на коня. Убийте коня. Крещеше стотникът, опъвайки ласото. Джигитите притичаха към треперещото от ярост животно. Три дълги стрели с червени пара го пронизаха отстрани. Конят падна на предните си колене, опита се да се изправи, но един от джигитите се хвърли върху него и му преряза гърлото. «Праведният хизер ни изпрати вечеря», каза молата. «Не забравяйте да се молите, спазвайте Руза, денем и нощем споменавайте името на Всевишния и той ще ви възнагради». Загънали ръкави, Джигитите с бързи и привични похвати одраха петнистата кожа на коня и го насичаха на части. Червеният му труп вече лежеше върху одраната кожа и доволни джигити се подсмиваха. Смел джигите е нашия стотник Тюляб Бирген. Докато всички се тресяхме от страх, мислейки, че ще видим препускащи покойници, началникът ни хвана с ласото си коня и го удържа с една ръка. Ако не бяхме такива заплеси, Можехме да хванем още няколко живи диви коне. Нима това бяха диви коне, попита водачът Сентяк. След пристигането на татарите, много от кипчакските табуни се разбягаха из степта и конете в тях съвсем подивяха. Такъв е и този петнист двугодишен кон с клеймото на Хан Котян. А дивите коне не са такива. Те са с пясъчен цвят и с тъмна черта по протежение на гръбнака. Но ние ще изядем този петнист кон без остатък, така както ако бе див, ясирка, пленена Рубиня. Бележка на автора. Пятигорие. Местност в Северен Кавказ. Бележка на автора Руза, религиозни пости у мюсюлманите. Бележка на автора, Котян Сотоевич, кумански хан, тъст на галицкия княз Мстислав Мстиславович. Воювал заедно с руснаците срещу татаро-монголите. Участвал активно в руския политически живот от онова време разбит в Астраханските степи от Бату, бяга в Унгария с 40 000 кумани. Унгарският крал Бела Пето Римско го приема и му дава земя за заселване, поради което Унгария е подложена на страшно опустошение от татаро-монголите, ако тям бяга в България. Бележка на преводача. 11 глава. Първият руски пленник. Посред нощ водачът Сентяк разказваше за набезите на кипчаците в Урусутското задлесие. Джигитите лежаха около огъня и дремейки слушаха разказа му. Студът се усилваше. Ситен снежен прах се носеше ниско над земята и затрупваше лежащите. Наметнал на раменете си овнешка шуба. Стотникът седеше сред джигитите си и мълчейки. Гледаше с немигащи очи прескачащите поклонките пламъчета на огъня. В далечината се разнесе война вълк и отново в равнината се показаха сенки. Звяр или човек? Враг или приятел? Първа десетка, без да се помръдне, каза стотникът. Десет джигити скочиха и се отправиха към конете си. Изкатериха се по ската и сенките им се разтопиха в мрака. Стотникът се отдалечи към землянката си. Като подготвяха оръжието си и напрегнато се ослушваха, останалите джигити продължаваха да седят около огъня. Наши са чу се нечи и глас. На хълма се показаха четирима конници. До яздащия отпред вървеше пленник, без шапка, извързани зад гърба ръце. Неговата светла, напомняща каделя коса, се безпластила. Лицето му бе измъчено и той смъка движеше краката си. Вторият ездач седеше, наклонил се към гривата на коня си и непрестанно повтаряше. «Вай, уляй! Гори! Гори ме отвътре! Вода, дайте ми студена вода, за да потуша пожара в корема си!» Конниците бавно се спуснаха по склона и спряха до огъня. Като позна четиримата братя, стотникът пъхна ръце зад пояса си, приближи се до пленника и внимателно го разгледа. Високият слаб юноша с домашно такани ленени гащи. Разгърдена риза и бос, стоеше равнодушен и вкаменен, с посиняло от студа лице и само облизваше разцепената си горна устна, от която сълзеше кръв. Като хвърли недоверчив поглед към стотника, той отново се взря в една точка. Скачайки от конете си, Тримата братя внимателно свалиха четвъртия и го положиха върху кечето до огъня. Раненият лежеше по-гръб с полузатворени очи, лицето му бе опънато, а носът му изострен. Остата му се кривеше и устните му шептяха нещо. Мола Абдурасули се отпусна на петите си до ранения и, вглеждайки се в лицето му, строго му говореше. Повтаря и след мен, Бог е цар на царете. Слава на Аллаха! Няма друг Бог освен Аллах и Бог е велик. Повдигнал дясната си вежда, стотникът Тюляб Бирген дълго стоя до ранения, вглеждайки се в неговото конвулсивно потрепващо лице, след което отчаяно махна с ръка и, като свали от плещите си овнешката шуба, покри с нея умиращия джигит. Върналите се братя се приближиха до него. Бори Бей каза. Както ни заповяда, се промъкнахме през деретата до дъбовата курия. Оставихме конете в ниското, а самите ние изпълзяхме върху високия хълм. Видяхме лагера на урусутите. Бяха около хиляда и хъркаха така, че се чуваше из цялата степ. Започнахме да опитваме да откраднем някакси някой от спящите и се придвижихме към тях. Демир се движеше най-отпред и се натъкна в храстите. Ето на това момченце. То скочи и преряза червата на Демир. Ако не бе заповедта ти, веднага щяхме да се разправим с окалчето. Толкова обидно ни бе за Демир. Да изгубим такъв смел брат, окрутител на диви коне, заради някакъв си сополанко. Вързахме го и му запушихме устата. Ако Демир бе закрещял, уросутите, които бяха до нас, щяха да ни хванат. Но Демир мълчеше така, сякаш си бе отхапал езика. Изчаквайки, преседяхме едно денонощие в дабака. И отясно, и отляво минаваха отряди на уросутите. Ето, че пленникът е пред теб, ние си свършихме своето, а Аллах вика брат ни Демир при себе си. Дай ни обещаните кожуси. Стотникът каза сухо. Храбър джигит беше Демир. Аллах ще го приласкае в райските си градини. Моята шуба е върху него. Но защо сте ограбили преждевременно пленника? Защо сте му свалили чапана? Защо е бос? Трябва да го покаже на хан Баяндер цял и не замръзнал, а гол той ще издъхне още тази нощ. Рамжейки и Рогайки, тримата братя започнаха да обличат пленника, да навиват на краката му партенките и да му надяват плетените от лико цървули. Знаещият малко руски водач Сентяк разпитваше пленника колко са всичко уросутските войни и дали уросутите искат да воюват. Пленникът отговаряше кратко и отривисто, като гледаше злобно и постоянно облизваше сцепената си устна. Наричат го торопка и е родом от горското село Перунов Бор. Не знае колко голяма е войската им. А да се бият статарите, искат всички урусути и всички са тръгнали на война. Стотникът внимателно слушаше превода на Сентяк и накара Мола Абдурасули да записва всичко казано върху листчетата с заклинанията. Преводачът бързо използва всички руски думи, които знаеше, и не можа да изкопчи нищо повече от пленника. Няколкото удари по главата му с бич също не помогнаха. Момчето упорито мълчеше. Стотникът каза, че сам ще откара пленника при хан Баяндер. Отдавна оседлан, неговият дорест жребец бе привързан до землянката. Трябваше да го съпровождат 10 джигити. Но да се тръгне в снежната буря през нощта бе опасно. Снегът бе затрупал пътеките и виелицата се усилваше. Налагаше се да изчака до разсъмване и стотникът се прибра в землянката си. Торопка седеше на земята в близост до огъня. Извитите зад гърба му ръце бяха отекли и мъчително изтръпнали. Падащият косо сняг се силеше по главата и раменете му и торопка не можеше да го отърси от лицето си. Клупът на ласото стягаше врата му, а края му държеше в ръка млад джигит, седящ до него. От другата му страна, върху конски потник, лежеше покритото с овнешка шуба тяло на Демир, който бе престанал да стене и бе затихнал завинаги. Мина много време. Огънят, в който от вечерта лежаха големи върлини, почти бе догорял. Последните му пламъчета притичваха потлеещите в пепелта червени въглени. Лагерът бе заспал. Не спеше само Торопка, който обмисляше как да се измъкне от плен. Не спеше и измъчената, и кьощава стара ясирка. Тя седеше на прага на полуразрушената си землянка и гледаше пламъчетата на огъня с злите си черни очи. Изчака, докато джигитът, пазащ момчето, полегна на хълбок. Тогава се надигна и с безшумни котешки движения се приближи до огъня. Този път не търсеше остатъците от храна, а се наведе над лицето на похъркващия джигит, след което се отдръпна и направи крачка към торопка. Като извади от гънките на сините си, Шалвари парче от наточен нож внимателно преряза вървите от косми и мълчаливо посочи с ръка на там, където стоеше дорестият кон на стотника. След това безшумно изчезна. Торопка почувства разхлабването на вървите, но не можа отведнъж да направи каквото и да било движение с стръпналите си ръце. Кръвта нахлуваше бавно в тях и постепенно пръстите му започнаха да се мърдат. Изчаквайки, Торопка поглеждаше към спящия джигит. Най-сетне се изправи и с предпазливи крачки тръгна по мекия пухкав сняг към дорестия кон. Стреперещи ръце отвърза юздата му и се оказа на седлото. Бе на хълма, когато човекове зад гърба си. Но вятърът вече свистеше в ушите му, снегът го шибаше по лицето. А силният жребец с плавни подскоци го отнасяше напред, към просторите на нямата безкрайна равнина. Потник плъстена постилка под седло. Бележка на преводача. Четвърта част. Първи схватки с монголите. В цялата ни история няма по-страшно, по съдбоносно събитие, което да е оказало по потресаващо впечатление върху въображението на нашите предци, отколкото този опустошителен ураган, прелетял над почти всички земи на Рус, погълнал стотици хиляди човешки живота покрил отечеството ни с пожарища и развалини и поробил остатъците от населението с омразното татарско иго. Всеволод Милер. Билини. Първа глава. Руското пратеничество при Бату. Страшните вести за настъплението на татарските пълчища накараха княз Фьодор сериозно да се замисли и да се погрижи за всичко преди тръгването си към дивото поле, защото, макар и млад, той бе истински грижовен господар, и нищо не можеше да се изплъзне от зорките му очи. Поговори и с болярите, и с пристигналите от разни краища князе и войводи, и с обикновените селени, задръстили с каруците си градския площад. Искаше да знае, сериозно ли щяха да бранят руската земя и за какво, и как щеше да му се наложи да се договаря с татарския цар. Всички му казваха едно и също нещо. Не се безпокой за нас. С гърдите си ще посрещнем първия удар макар и да са ни съседи, создалците, както се е случвало и преди, няма да поискат да ни помогнат и дори ще се зарадват, че рязанците ще станат по-слаби. Извинявай, но создалците се надяват, че Владимировският княз ще скрие под пешовете си цялата отслабнала рязанска земя и ще направи старите и боляри свои коняри. Това няма да го бъде. Никой не знаеше какво обсъжда надменният Владимировски велик княз Георгий Всеволодович с мълчаливите и мрачни татарски пратеници. Какво казваше в своя полза пред тях? Какво му бяха обещали косоките съгледвачи? Пристигналите от дивото поле са и ограбени половецки ханове разказваха, че татарите и монгалите нямат милост към никого и че не държат на думата си. Един половецки хан, по-рано притежаващ конски табуни от по десетки хиляди глави, Пристигна със слугата си и само с три коня и разказваше: Чрез куриерите си татарите обещаха, предайте се изцяло на волята ни и тогава няма да ви докоснем. Ще ви оставим всичките ви табуни и стада, които им повярваха и се поклониха в краката на Хамбати, бяха отрани същия ден като овни. Татарите ги накараха да работят за тях като коняри. Хвалят се, ето че почиваме в Кипчакските степи, охранваме конете си и се готвим за набег срещу уросутите. Ще обхванем с войската си като спримка всичките урусутски градове и ще изтребим напълно всички в тях. Ей, рязански приятели, гответе се за смъртен бой. Не вярвайте на татарските обещания. Княз Фьодор Юриевич не бе от страхливите. Още от младежките си години бе смел ловец. И мечки бе ловил, и турове. Така че и сега реши да тръгне към лагера на цар Батии, Както по-рано бе ходил на лов за свирепите зварове, където не може със сила, опита и с хитрост. Вече всичко бе готово за тръгването му. Князете се бяха договорили за всичко, а подаръците бяха подбрани и поставени в кожени съндъци и дисаги. Като част от тях бе натоварена на коне, а останалото в каруци. Глинените запечатани стомни с опияняваща медовина и бачонките с пиво бяха внимателно увити с плъст и положени върху сено. От каруците стърчаха краката на замразени телешки и свински трупове. Научавайки от бягащите половци, че към цар Бати са се присъединили 10 мунгълски принца, княз Фьодор, по съвет на баща си, подбра 11 от най-добрите едри, жребци, с пишни опашки и копринени виещи се гриви. Жребците бяха изкъпани, гривите им намокрени с квас, сплетени и преплетени с червени ленти. Високите им гладки гърбове бяха покрити с пъстри шемахански килими. Дванайсетият кон Фьодор реши да подари на главния пълководец на Бати неговата дясна ръка. Темника се бядай. Но защо се бави княз Фьодор? Каруците вече са изпратени напред. Всичките 12 коня са сплетени опашки и гриви тръгнаха един след друг под охраната на опитни коняри, вече пред предверието на княжеския дом е доведен стройният и бърз, като вятъра, ришкон, подарък му от половецки хан, вече и спътниците на Фьодор. И Жеславалският княз, а с него и четиримата хитроумни боляри, всичките с походни полушубки и самурени калпаци, са се струпали в предверието, а Фьодор все се връща в стаята на охраната. Излиза в предверието и загрижено се оглежда. Някой извика – а ето и дългоочакваната гостенка. И зад ъгъла на къщата в края на площада изкочиха няколко конници. С всички сили, като вдигаха снежен прах, те препуснаха към преддверието. Двама дружинници скочиха от конете си и хванаха за юздата Сивия. На тъмни петна раванлия. От него с лекота скочи млада жена с овнешка полушубка и зелен кадифен калпак, обточен с черен самур. На пръв поглед тя можеше да бъде сбъркана с юноша. И високите й бутуши бяха от съхтиян, и бе препаса на ремък с къс меч, но радостният й смях и руменото й лице с блестящи кафяви очи бяха познати на всички, защото рязанци неведнъж бяха виждали в катедралната църква до княз Фьодор неговата млада съпруга, задморската гръцка принцеса Евпраксия. Като момченце, тя изтича срещу слизащия от преддверието Фьодор и се хвърли на врата му. Все се страхувах, че няма да те заваря, Фьодор. През целия път препусках, сменяйки конете. Защо отиваш? Като прегърна през раменете е в праксия, Фьодор се изкачи в предверието. Срещу тях бързаше княгинята майка Грипина, облечена с лисичи сукман, наметнат набързо. С треперещи ръце, тя прегърна младата си снаха и двете се обляха в сълзи. Успокой се е в праксиюшка, утешава е Фьодор. Не отивам да воювам, а да договоря траен мир. Всичко ще уредя, а и опитните ми съветници ще ми помогнат и ще измислят как да усмирим татарския цар Батии. А къде е нашия дванка? Пристига с каляската. Аз не можех повече да чакам и се понесох напред. Ама че си ми момиченце, каза старата княгиня Грипина. Бягаш като заек. И аз казвам същото прекъсна Фьодор. Има още хора да водиш и добавише пнешком на ухото й. Затова те и обичам. Знам, че си готова с мен да бъдеш, ако щеш на лов, ако щеш в полето да чергаруваме. Вземи ме със себе си, Фьодор. Може да успее с ласкателства и шеги да смекча татарския цар. Фьодор придърпа към себе си нейното младежко порозовяло лице с блестящи кафяви очи и целуна побледнелите й устни. Нежно отстрани в копчените и в него ръце и намигна на майка си, която прегърна е в праксия отзад. Младата княгиня трескаво разкопчаваше полушупката си. Почакай, Фьодор. Вземи със себе си моята любима бисерна огърлица от цари град. Може би ще успееш да съблазниш с нея. Татарската царица, а тя да успокои своя яростен мъж. Вземи със себе си и моята благословие. И тя свали очията си и конка със сребърна варишка. Фьодор свали калпака си и наведе пред младата си жена главата, със сресана на двете страни по средата руса коса. Тя надяна и конката на врата му. Фьодор целуна евпръксия по челото за последен път, обърна се рязко и тропайки с подкованите си червени бутуши. Избяга от преддверието към нетърпеливо местещия крака кон. Евпраксия се замята, викайки и плачейки в ръцете на старата княгиня. А княз Фьодор като сдържаше силния си кон, се отправи без да се обръща през засипания с сняг площад. Мрачен и с навъсени вежди, той се вглеждаше в сивата мъглива далечина. От площада и от крепостните валове снежната равнина се разкриваше на разстояние от 10 версти и по нея, тук там се чернееха малки курии. Ниски сиви облаци бавно плуваха над пустещите полета. Чуваше се унилото свистене на вятъра и прегракналото грачене, и крякане на гаргите и гарваните, летящи на ята над широкия друм за дивото поле. Рязанското пратеничество пътува 4 дни до лагера на Бати. По пътя често срещаше руски гранични застави. Макар че княз Фьодор возеше със себе си шатра, той я издигна едва на четвъртия ден, когато в далечината се показаха татарските постове. Преди това той спеше на земята до огъня, върху разтлан овнешки кожух хранеше се като останалите и назначаваше охрана за през цялата нощ, защото от татарите можеше да се очаква всякакво нахалство. На последната руска застава му разказаха за младия войн, който сразил с вилообразно копия татарин, бил пленен, през нощта надхитрил татарските стражи и се върнал обратно върху прекрасен кон. Княз Фьодор поиска да го доведат при него, попита го за името му. Кой е баща му и от кой район е? похвали го и нареди да му дадат за награда чифт нови кожени бутуши. Е, то робка, пъргавелко такъв, каза му той, зарадваме ти мен. Ако се наложи да воюваме, то у нас ще се намерят още много такива смелчаги. Косоките няма да успеят да ни смачкат. Миолер Всеволод Фьодорович, руски фолклорист, езиковет, етнограф, археолог академик от Петербургската академия на науките, професор в Московския университет, директор на Лазаревския институт за източни езици. Провежда редица експедиции в Кавказ. Бележка на преводача. Тур. Изчезнал вид диво говедо. Последният екземпляр е убит през 1627 г. в Полша. Живял в Европа, Азия и Северна Африка в гори и лесостепи. В България също са намерени останки от него. Около 6000 г. Перехере е опитомен и е станал родоначалник на съвременното говедо. Бележка на преводача Шемаха, един от древните градове на Азербайджан. За пръв път споменат през два век Перехере под името Шемахия. През 1805 г. е присъединен към Русия. Бележка на преводача Себядай, така руснаците са наричали субетай. Бележка на преводача Ижеславал древноруски град, наричан още Изяславал. Останките му се намират на десния бряг на Ра. Проня срещу днешното село Новорождественско е Рязанска област. Бележка на преводача. Преди монголското иго в повечето случаи руските князе са се женили за западноевропейски принцеси, херцогини и прочие, а руските княгини също често са се омъжвали за кралски особи от Западна Европа. Въобще древната Рус преди монголите е била в много тесни отношения с Запада. Бележка на автора е в праксия, жената на княз Фьодор Юриевич се е славила с красотата си. След гибелта на мъжа си, убит от бато, по време на татаро-монголското нашествие и погрома на Рязанското княжество се хвърля с детето си от една кула и умира на място. Бележка на преводача Иван Фьодорович, наричан още Иван Пустинник. Бележка на преводача. Втора глава. В татарския лагер на река Воронеж. Хаджирахим пишеше. Небето да пази скитника от новите напасти, които се навдигат от всякъде като черни облаци преди ураган. Батухан разположи огромния си лагер сред дъбова кория на брега на река Воронеж. Татарските коне живеят охолен живот, дори и през зимата, в богатите стрева степи. Като разриваха снега с копита, непретенциозните животни си намираха достатъчно храна. Лагерите на останалите чингисиди бяха разпръснати далече на изтоки и степта. Войните си говореха за скоро предстоящия набег срещу русутските земи и че там ще си отядат и ще се налудуват на воля. Всеки обикновен воин ще награби толкова богатство, че ще стане богат като хан, владеещ цяла област с хиляди поданици. Говореха още, че урусутите са народ, силен и злобен като вълци, а в боя са упорити и непоколебими, и че няма да отстъпят без борба и защита своите ниви и своя добитък. Неочаквано пристигна пратеничество от уросутите е начало с Фьодор, младият син на Рязанския конас. Желаяки да изтъкне величието си, Батухан му съобщи чрез Векил, че е заед с държавни дела и ще приема конас Фьодор след няколко дни. Уросутите разпънаха шатрите си на брега, една голяма княжеската с златен купол и три малки, шарени, от бухарска тъкан. Субете и Багатур обгради лагера им със стражи, за да предпази уросутите от нахалството на татарските войни, които веднага пропълзяха в шатрите им и започнаха да грабят всичко, което попаднаше в ръцете им. Това предизвика няколко сбивания на пристигналите уросути с татарите. Най-накрая бесните на субете и наложиха ред, като млатеха любопитните с дръжките на копията си. Подготвяйки се за приемането на уросутите, Батухан дълго беседва с сина на Субета и Багатур. Орянх Кадан, който бе яздил из рязанската земя, бе огледал всичко там и току-що се бе върнал. А съпровождащата го шеманка за задан бе правила магии, пращайки на уросутите страх и болести, които да пръснат сърцата им. Орянг Кадан разказваше, че е видял градовете рязан и Улдемир. Те, казваше той, не са обикновени градове. А силни крепости и няма да е лесно да бъдат превзети. Ще са необходими множество атаки, за да бъдат пробити високите и дебели стени. През лятото пътищата на уросутите са като клопки. Навсякъде има ручеи и мочурливи блата. Може да се пътува само по замръзналите реки през зимата. През лятото урусутите си ходят на гости с лодки. Навсякъде има непроходими гори, които са като непристъпни крепости. Поради това трябва да се тръгне срещу русутите през зимата, когато реките им замръзнат Батухан, пожела да види докараните от русутите подаръци, но продължаваше да не допуска пратениците при себе си. Урусутските войни доведоха за юздите 12 прекрасни коне с налети с кръв очи. Един вран кон без украсени с злато и бисери с бруя, и седло и брокатена хаша. Той бе подарък за Батухан. Останалите коне бяха покрити с изящни килими. В каруците имаше много лисичи и самурени шуби, обшити с аксамит и брокат. Десет войни носеха по връзка кожи. Във всяка връзка имаше по 40 най-отбрани черни самура. Имаше и още подаръци за Батухан, прав меч с златна ръкохватка, сребърен поднос, чаши и бокали. А за жените му украшения от скъпоценни камъни, за братки, златни огърлици, пръстени и гривни. Батухан стоеше суров и недоволен до шатрата си и равнодушно гледаше пренасените пред него подаръци. Всичките скъпоценности се трупаха върху килимите в шатрата му. Каза, че от китайските дворове е получавал по-разкошни и майсторски изработени подаръци. Зарадва се, само когато пред него преведоха 12-те коня, кой от кой по-прекрасен. Всеки бе воден за сребърна верига, вързана за юздата от по двама коняри. Конете бяха високи, с широки задници, с вълнисти гриви и опашки. Те танцуваха и справяха се на задните си крака, като повдигаха във въздуха конярите си. Батухан избра за себе си врания жребец с белите до коленете крака, който гледаше накриво с огнените си очи, риташе къчове и се опитваше да охапе държащите го коняри, а останалите нареди да бъдат отведени при другите принцове. Най-сетне Батухан прие пратеници. В шатрата му се бяха събрали чингисидите и главните военачалници. Джихангират седеше на златен трон с шапка, украсена с голям алмаз и дреха, избродирана с златни дракони. Понеже не се доверяваше на уросутите, отдолу бе с стоманена ризница. Върху Килима от лявата му страна седяха неговите жени седемте звезди на Батухан вече се бяха накичили с подаръците докарани от Рязанския княз. Най-старшата бе с огърлица от Едри Перли, а останалите с златни гривни. Най-младшата носеше на челото си превръзка от бисерна нишка. От дясната страна на трона се бяха разположили хановете и военачалниците. Рязанският княз Фьодор се оказа съвсем млад войн, среден на ръст, строен, с широки рамене. Държеше се естествено, гледаше гордо право в очите, без да отклонява поглед и без да се усмихва, като див непокорен сокол. Влезе без оръжието си, което му бяха взели нукерите, стоящи пред входа на шатрата. Княз Фьодор направи две крачки и спря, защото не виждаше добре в полумрака на шатрата. След него влязоха шестима от свитата му и четирима боляри, съветниците му. Строиха се в две редици. Фьодор свали самурения си калпак и се поклони ниско на Батухан, като докосна с пръсти Килима. Свитата му направи същото. Фьодор каза: Да бъдеш здрав много години, цар на татарските страни, владетел и вожд на храбрата татарска войска. Батухан мълча дълго. След това, като присви очи, прошепна на седящия в краката му рязански княз, глеб Владимирович: Как ми се кланя този невежа? Кажи му, че не ми е равен, а ми е слуга. Глеб Владимирович, който седеше на петите си, раболепно притиснал се към трона, каза на пратениците. Знаеш ли пред кого стоиш, князе Фьодор Юриевич? Стоиш пред монгалското величество и имаш дързостта да, да не подвиеш коляно. Навярно си забравил, че царят Бату хан владее половината свят, че е внук на царя Чингис хан, владетелят на всички източни земи. Веднага падни по лице на земята и покажи, че почиташ величието му. Лицето ти, май, ми е познато до болка. Отвърна му Фьодор. Ти не си ли князът Глеб Владимирович? Не си ли ти този, който си измама привлече братята си на пир, на който ги изби до крак? Преминал си на другата страна и помагаш на татарите да погубят руските земи? Така ли? Обясни на царя. Твоя нов господар, че ние сме християни, кланяме се до земи само пред светата икона, когато отправяме молитва към царя небесен. И до сега у нас не е имало земен цар. Ех, княже. Ако се бяхме срещнали в полето, нямаше да си говорим така. Болярите си зашепнаха. Жив е Юдата, глеб преведе думите на Фьодор и устата на Хан се покри с пяна. В бесен, той заговори. Целият свят се кланяше на дядо ми, свещения войн. Той разнесе ужаса от монголското име по целия свят. Та вие ли урусутите, мислите да ни се опрете? Всичките народи, които дръзко ни се опряха, са превърнати в прах и пепел. На какво се надявате? Да не би да сте по-силни от нас? Фьодор спокойно каза. Чувал съм за твоя велик дядо Хан Чагонис. Почитам този велик войни и теб, неговия внук, и ти желая много години здраве и благоденствие. Но за какво на теб, толкова богатия и силния, са ти притрябвали нашите бедни рязански земи? Вие, татарите, живеете в степите и конете ви обичат острата степна трева. Ние сме се забутали като мечки в горите и живеем в окадени къщи. Защо да не живеем с теб, като добри съседи? Глеб просъска. Сокалче, как смееш да отговаряш така на повелителя на непобедимите монголи? Батухан каза няколко думи на седящия до него от дясната му страна с обете и багатур. Фьодор се досети, че този стар и дебел монгол с едно единствено изпъкнало око е прославеният пълководец и съветник на татарския цар. Субетей каза, на небето има едно слънце, а на земята – един владетел, монголският хаган. Всички са длъжни да му се кланят и да целуват земята пред него. И вие, урусутите, ще го направите волно или неволно. Ще плащате дан на хагана и ще славите името му в молитвите си, когато Батухан стъпи със свещение си бутуш на шията ви. На празно вие, нахалници, не сте се покорили до сега. В този момент в шатрата влезе Бауршият и, като се просна на земята, прошепна. Обедът е готов. Разреши ослепителни да бъде донесено всичко, което е приготвено за твоя пир. Носи, каза Батухан, приемайки отново неподвижен и непроницателен вид. Фьодор и спътниците му продължаваха да стоят, сякаш ги бяха забравили. Поглаждайки прошарената си черна брада, Княз Глеб насмешливо наблюдаваше руските пратеници. Бе облечен с протрит кафтан и приличаше на проскубан, но все пак страховит степен орел, прикован с варига за крака. Каза на руските пратеници. Защо стоите, скъпи гости? Не са ви канили, сами се натрапихте, но щом сте попаднали на пира. Той за вас ще има огощение. Сядайте там, където сте застанали. Едрият и внушителен и жеславалски княз стоящ до Фьодор, му прошепна да потърпим в името на руската земя. Постарай се, княже Фьодор, заради твоята и нашата чест. Връщането къщи е лесно, а договарянето с татарите – трудно. Младият му ромски княз му отвърна. Чувствам, че никой от нас няма да се върне, нито аз, нито ти. Да седнем и да проверим сладка ли е татарската чест. Сядайте! Батухан ви кани на обяд, каза им буршият. Руските пратеници отстъпиха към стената на шатрата и се отпуснаха на килима, като подгънаха краката си под себе си. Княз Фьодор и спътниците му неведнъж бяха гостували на половецки ханове и знаеха обичаите им, че на пировете, по време на огощенията, всяко блюдо, всяко парче месо имат свое значение, свое място и показваха по голяма или по-малка почет. Поради това русите зорко следяха дали ще им бъде оказана почет като на пратеници, и каква именно ще бъде тя. По татарските обичай, сварението вен или друго животно. Жребче, дива коза, се разделят на части съгласно особени древни правила. Това се възлага на определено лице, опитно в това важно дело. Трупът се разрязва на две половини, дясна и лява страна на животното и се полага върху специален поднос. Животното се разделя на 24 части, които се поставят или върху 24 блюда или върху 12, съгласно броя на гостите. И всеки гост получава или цял поднос, или когато гостите са много, двама или трима ядат от един поднос. Слугите влизаха по двама, като тържествено носеха на протегнатите пред себе си ръце един златен и след него сребърни подноси. Като взе златния поднос от ръцете на слугите, Баоршият спря пред Батухан и се отпусна на колене. Върху подноса лежаха тазовата кост, смесо и главата на Овена. Бату Хан взе с две ръце подноса и го постави пред себе си. Извади тънък нож от пояса си, отряза едното ухо на Овена и предаде главата му на брат си, Хан Шейбан, седящ от дясната му страна. През това време сръчните слуги се промъкваха безшумно между гостите и поставяха подносите пред тях. Четирима от гостите получиха по един поднос, всеки, което бе знак на висша почит. На останалите подадоха по един поднос на двама. Руските пратеници внимателно следяха раздаването на подносите и разбираха, че двамата ханове, получили дясната и лявата плешка, са началниците на десния и левия фланг на войската, а онези, които гризяха коленните кости, са в челния отряд. Гърдите бяха дадени на старшата съпруга останалите получиха дребните парчета. Баоршият произнесе молитва, след която всички татари се заеха с яденето. Всички бяха забравили за пратениците. Но не, слугите донесоха два подноса и ги поставиха на килима пред тях. Но какво имаше в тях копита, черва и опашни кости? Пратениците схванаха, че всичко това се прави с определена цел – да бъдат обидени, като им се сервират тези части, които се отделят за нишите слуги, за чистещите вътрешностите жени и за момчетата, които поставят топчетата и сушен тор за горене под котлите. Нито един от руснаците не протегна ръка към подноса. Всички те спокойно наблюдаваха как обядват останалите. Някои от шегите, които бяха подхвърлени под техен адрес, бяха разбрани от пратениците. Княз Глеб ядеше от един поднос с два маханове. Обърна се към пратениците. Защо, скъпи гости, ядете толкова малко? стопанинът ще се обиди. Пронският княз му отговори. Ние знаем половецката пословица. Отива и на пир, наял се до насита от дома. Благодарим на любезния стопанин за щедрото огощение. Най-сетне всички обядващи приключиха с месото и започнаха да изтриват омазнените си смас мас ръце в цветни ширинки, в полите на шубите си, а някои и в кончовите на десните си бутуши. Слугите поднесоха сребърни подноси, върху които имаше златни бокали, и чаши с различна големина и форма, пълни с опияняващи напитки, комиси хорза, съобразно различните желания. Всички взеха по чаша в ръка. На руските пратеници също бяха поднесени чаши, пълни с опияняваща хорза. Тогава Буршият застана на колене пред Бато хан и произнесе благодарствена молитва. Нека, непреодолими доблестни хане, за това гостоприемно огощение небето изпрати благословията си върху главата ти преобразил се в щастлива птица, нашият покровител Бог Сулде да посети тази златна шатра, в която седим. Нека стопанките на тази шатра 12 пъти бъдат плодоносни и очите им да се озарят от радост, като видят, че им се е родил син, а не дъщеря. Никога да не те изоставя богатството. Даденото ти от небето щастие да не бъде стъпкано от никого. Шатрата ти да е окръжена от хиляди камили, чието задни гърбици са увиснали от пластини, и от силно цвилещи един срещу друг стройни жребци, и от жребчета, и от стадалвци и овни, и от лъсти крави и бикове, чието копита потропват при ходене. А ако някой ти мисли злото, нека конят му умре по време на поход и жена му да умре, без да види връщането на мъжа си, и нека каруцата на завистника се счупи с трясък и прътите на юртата му да се счупят и да се забият в гърба на твоя враг. Всички започнаха да пият. Руснаците също поднесоха чаши към устните си, но тогава един от хановете възкликна. Нека загинат уросутите като прелетен скакалец под копито на Камила. Останалите ханове го подкрепиха. Да се разпръснат уросутите като връбци пред Сокол, като чакали пред хрътка Вълкодав. Пратениците свалиха чашите си и ги оставиха пред себе си. Батухан видя, че роснаците не пият и започна да издавателства над тях. «Защо сте пристигнали сами?» Да бяхте довели и жените си с вас. Пригласяйки на общия смях, княз Глеб каза. Княз Фьодор специално би трябвало да доведе своята млада жена Евпраксия. Тя е задморска принцеса и се слави с красотата си като звезда на небето. Понапилят се Батухан, каза на Фьодор. Препускай по-скоро към вкъщи и доведи младата си жена при нас. Нека ни попее, потанцува и с красотата си да ни порадва. Княз Фьодор отговори спокойно. Не е достойно да се постъпва така. Ако ни победиш във война, тогава ще завладееш всичко, което имаме. Като узнаха какво е отговорил руският княз, седящите неподвижно, като идоли жени на Батухан Хан се размърдаха. Две от тях запляскаха с ръце. Най-младата каза, този урусут е храбър и благороден мъж. И славалският княз прошепна на княз Фьодор. Повече нямаме работа тук. И аз го забелязах. Княз Фьодор стана. Присвило очи, Батухан го гледаше. Извини ме, светлейши хане, но ние трябва да си тръгваме. Защо ще си тръгвате? Пийте комис. Бихме се радвали да сме приятели с теб и да сключим нерушим добросъседски съюз. Обаче у нас казват, на сила не можеш да станеш любим. Можем да бъдем твои верни приятели, но да станем твои оковани роби. Това няма да стане никога. Ако тръгнеш на война срещу нас, спорът ни ще бъде решен от мечовете ни. Като свалиха калпаците си, Фьодор и всички пратеници се поклониха до земята на Батухан. Фьодор се изправи, тръсна кадриците си и втренчено се взря в похвалилата го млада жена на Батухан, на Белена, с подчертани с очи и облечена с брокатени блестящи дрехи. Сетне на хлупи до веждите си самурения си калпак и изправен, смел и горд, и излезе от шатрата. Батухан прошепна няколко думи на Субетей Багатур, който пъшкайки силно, се надигна и отстъпвайки назад, закоцука към изхода. Вкопчил се в подлакътниците на трона. Батухан седеше неподвижно. Като се ослушваха и не разбираха нищо, всички замряха. Чу се конски тропот. Конници преминаха покрай шатрата. Отчаяни викове. Сподавани, хрипливи стонове. Звън и удари на меч о меч. Батухан продължаваше да седи неподвижно. Никой не се решаваше да се помръдне и да стане от мястото си. Субетей Багатур се върна. Окото му святкаше, а лицето му бе покрито с капки пот. Задъхваше се. Е, попита го Батухан, всичките са избити. Остана жив само един стар слуга. Като отне един татарски меч, той се би над тялото на своя господар, кона за Фьодор, и все още стои над него с меч в ръка заповядах да не го закачат. Твоят дядо, свещеният войн, казваше неведнъж. Трябва да се възвеличава верният слуга, дори ако господарят му е бил твой враг. Искам да го видя. Конас Галип доведи го. Княз Глеб Владимирович се надигна и раздвижвайки краката си и отстъпвайки по-монголски, излезе от шатрата. Върна се с висок побелял старец. Двама монголски войни държаха стареца за лактите. Лицето му бе разсечено и по бялата му брада се стичаше кръв. Кой си ти? попита го Батухан. Аз съм възпитател и слуга на княз Фьодор Юриевич. Как се казваш? Апоница. Искаш ли да служиш при мен? Ще бъдеш на почет». Заповядай да ме съсекат, защото няма да ти служа. Най-младата жена на Батухан, Йолдас, каза с треперещ слаб глас. Пусни го от Джихангире. Батухан поклати одобрително глава и каза, ти си верен слуга и аз ти прощавам. Ще ти дам кон. Разрешавам ти да си заминеш. Разкажи на Рязанския конас, че за дръска грубост спрямо царя на света синът му е екзекутиран. Субета и багатуре, прикрепи към този уросуд четирима надежни нукери. Заповяда им да не го убиват по пътя, а да го закарат невредим до първия уросудски стражеви пост. Монголите изведоха Апоница от шатрата. Батухан и гостите му продължиха пира и обсъждаха планове за настъпление срещу Урусутската земя. Векил, пълномощник, повереник, агент. Бележка на преводача, Ширинка Пешкир. Бележка на автора Апоница, споменава се в повест за разоряването на рязан от Батии. Бележка на преводача. Трета глава. Мирна среща с монголите. Открили изчезването на торопка, ратниците от челния дозор – в който се намираше Савели и Дикорос. Бяха обхванати от тревога. Изкачиха се на хълма, обходиха го в кръг, разгледаха следите, намериха локвата кръв. Умуваха, спориха и решиха, че без борба не се е минало. Капките кръв се проточваха по снега до място, където откриха следи от четири коня. След това следите продължаваха направо по посока на татарите. Винаги мрачният Савели стана съвсем необщителен. Скиташе из степта, Завираше се из вършинаците, прекарваше нощите си там, без да мигва, и все се надяваше да хване татарин, за да го разпита жив ли е торопка. Лихар Кудреш му разясни. Ако бяха заклали торопка, извъргите щяха да го разсъблекат и захвърлят. Ясно е, че са го хванали жив и са го отмъкнали със себе си. Стодовете се усилваха. Ветровете намитаха купчени от сух, хапещ сняг. Небето бе ясно и безоблачно. Виждаше се надалеч степта, но татарите бяха изчезнали някъде. Вече три дни, как не бяха се показвали татарски конници, които по-рано препускаха бързо в далечината до самия хоризонт. Савелий започна да оговаря своите да се придвижат напред. Да опитаме, може нашите князе да са се договорили с цар Бати и татарите вече да са отстъпили назад към топлите краища, а ние тук да мръзнем на празно. Ратниците от Перунов Бор се съгласиха да тръгнат напред. Кудреш се нае да ги заведе всичките до Чергарското селище, в което някога бе търгувал с половецките говедари. Останалата част от отряда обеща да изчака около дъбовата кория. Четирима Кудреш, Ваола, Звяга и Савели тръгнаха през нощта, като взеха топорите си. Вече бяха изучили добре всичките дерета, могили и хълмове, така че щеше да бъде трудно да объркат пътя в лунната нощ взеха със себе си хляб за няколко дни. Като стигнаха до долината, залегнаха в храстите, където дълго очакваха. Разсъмването. Чергарското селище се намираше в едно дере, сред низината, през което протичаше малка рекичка. Слънцето изгря в пурпурна мъгла. Кълбейки се надвисваха сиви облаци. И зад хълма изкочи конен татарин, държащ в ръка гъвкава пика. Конят му бе космат и рижев, а самият той без шуба, Стара и черна като земята. Върти глава гледа настрани на штрек, дали няма да види нещо. Отправи се към чергарското селище. Близо до храстите, в които се бяха притеили мужиците, шибна коня си. Препусна напред, огледа се, постоя на място и продължи нататък. Спусна се вдола. Чуваше се как копитата на коня му чупят тънкия лед. Спря се, изглежда, поеше коня си. Скоро отново излезе от дола и се показа върху могилата. Самотен, той препускаше по снежната пустинна равнина, докато не се скризат хълмовете. Савели и каза, в Чергарското селище няма никого. Иначе Косокият щеше да остане там, татарите щяха да се разбъбрят и ние щяхме да ги чуем. Все очакваш да откриеш тялото на торопка, каза му лежащият до него звяга. На твоя торопка още не му е писано да умре. Ще ни преживее всичките. Душата ми не е спокойна. Отвърна му Савели. Нещо ме чувърка и денем, и нощем. Ще тръгна напред. Ако видя нещо, ще извикам, а вие ме измъквайте. Сгънал се на две, Савели запълзя и се спусна вдола. Нямаше го дълго време. Облаците се приближиха и покриха цялото небе. Снегът заваля по-силно и далечината се скри зад снежна пелена. Мужиците продължаваха да чакат. Внезапно иззад храстите излезе Савели. Започва снежна буря, каза той. Може да бушува и ден, и два. Селището е пусто, има само една съсечена старица. Да отидем в там има плевник с покрив. Хлябът ще ни стигне, а в степта ще замръзнем. Снегът не преставаше. Вятърът го подхващаше и го запокитваше в лицата, заслепявайки очите. Като се притискаха един към друг, Мужиците се спуснаха вдола. Полуразрушените плевници бяха мрачни и пусти. До един от тях седеше старица, облегната на стената му. Забрадената и побеляла глава бе сечена. Едното й око се вглеждаше като живо. От плевника изкочи си в звяр. С големи подскоци, повдигайки задницата си, той се изкатери по склона и се скри от поглед. Вълк, каза савели. Аз също изплаших двама. Гризат тук костите на заклан кон. Влязоха в паянтова постройка с запазен покрив. Подпряха вратата и скол. Настъпи тишина, защото бурята виеше вече зад стените. Ако дойдат татари, ще ни изловят като палета. Ще седна пред вратата отвън. Няма да спя. Ако фартуната ме засипе, вие ме отровете. Само за едно си мисля. Дали вълците не гризат моята робка? На сутринта измъкнаха Савели от пряспата. Като се дърпаше, той казваше, «Аз ви домъкнах до тук. Мой ред е да пазя». Но те го вмъкнаха в паянтовата постройка, където в огнището вече горяха клони и бурени и кипеше гърне с рядка брашнена каша. Изведнъж отвън се чуха гласове. Някой пресипнало завика: «Има ли тук жива душа? Обади се или ще влезем на сила?» Като грабнаха топорите си, Мужиците застанаха до входа и открехнаха вратата. Влезе покрит с креш старец. Лицето и брадата му бяха целите в кръв. След него се показаха четирима татари. Хляб и сол. Позволете ни да отдъхнем и да се сгреем. Цяла нощ се мотахме из стъпта, едва не пукнахме. Аз съм Апоница, слуга на рязанския княз Фьодор Юриевич. От татарите не се бойте, защото са ми дадени да ме съпроводят до първата наша застава. Няма да ви закачат. Мужиците отстъпиха и закачиха топорите си на поясите си. Кудреш каза на Половецки. Влизайте, ще си поделим хляба. Татарите се тълпяха до входа и нещо си говореха. Двама тръгнаха да спъват конете, а другите двама влязоха в паянтовата колиба, като скръстиха черните си ръце пред гърдите си в знак на поздрав. Всички се отпуснаха върху петите си в тесен кръг, като се докосваха един други го. Татарите протегнаха ръце към огъня. Кудреш измъкна от направената от Брезова кора кисия един самун. Разряза го с ножа си и даде по парче на татарите. На къде и откъде те е понесъл Бог, Апоница? Кой те е наредил така? Апоница им разказа за злодейското избиване на руското пратеничество. За това, че лично цар Бати му е позволил да си замине зарязан и да разкаже на княз Юрий Ингваревич за гибелта на сина му. Тези изверги не ме пипнаха. Изглежда наистина ще се добере жив дорязан. А как изглежда бати? Нима си го видял? Мужиците с интерес разглеждаха татарите, за които бяха слушали толкова много ужаси. Сега те седяха до тях и с доволен вид гризяха сухия хляб. Бяха с кожени дългополи шуби с козината навън. Шалварите им бяха също кожени, но с вълната навътре, а и от конска кожа докато шубите им бяха овнешки. На краката си носеха широки бутуши, обложени с плъст отвътре. Върху главите си имаха островърхи малаха и от кучешка кожа с наушници и затилници. На поясите си имаха дълги криви мечове и къси дръжки с вериги, на края на които висяха железни гири. Един от татарите измъкна от пазвата си дървена чаша, надроби хляба си в нея и посочи към гарнето върху печката. Ваула му отсипа от него шепа рядка брашнена каша и го попита. Далече ли юртата ти? Кудреш преведе на половецки. Монголът помисли, схвана и махна с ръка. На две години път от тук. А колко години воюваш? Вече 20 години. Лицето на татарина бе тъмно, избръчкано като борова кора. Редките му мустаци надвисваха над устните му. Като изяде хляба, накиснат в рядката брашнена каша, татарин изпи и съдържанието на чашата си. Излиза я с език и я подаде на съседа си, който също поиска брашнена каша. Лицата им бяха мрачни и тъмни, а тесните им черни очи гледаха изкосо руснаците и ги оглеждаха от главата до краката. Кудреш каза, макар че ядат хляба ни, все пак са готови да ни насекат. Измъквайте се тихичко от тук. Сами ще проводим апоница. Монголите говореха нещо помежду си, като сочиха с очи руснаците. Когато мужиците започнаха да излизат един след друг, монголите скочиха и изтичаха навън от паянтовата колиба, като грабнаха късите си копия, завършващи с железни куки. Тези куки са, за да ни смъкват от седлата, каза Кудреш. Апоница възседна коня си. Монголите също яхнаха своите дребни, покрити с креш коне, и изчакваха. Да вървим, православни, каза Апоница. Отваряйте си очите на четири, защото те се замислили нещо. Газайки до колене в сняг, мужиците започнаха да се изкачват по ската. Като излязоха отдола в равнината, те се проточиха след апоница. Монголите се спряха и се завъртяха на място. Изведнъж, като се прилепиха към гривите на конете си, те препуснаха към мужиците, прелетяха съвсем близо до тях и се обърнаха назад. По снега след тях се влачеше за шеметеният и съборен на земята Ваула, хванат с две ласа. «Спасявайте ме, братлета!» – викаше Ваула. Монголите се отдалечаваха в галоп. «Отиде си, мужикът!» – възкликна звяга. «Ама че беда сътворих!» – просте на Савели. «Защо ви доведох тук?» Монголите спряха върху една могила в далечината. Изправиха Ваула, който закрачи пред яздещи отпред конник с примка на шията, а останалите го следваха. Умореният кон на Апоница смъка се влачеше през преспите. Мужиците крачеха намръщени, като често се оглеждаха. И си говореха, че сега трябва да се очакват големи беди и кървави боеве. След като татарите се избили княз Фьодор и пратениците ни, то не чакай мир и дружба от пастирите. Четвърта глава. Снежна буря над Оргата. Жълтата шатра с златния дракон на пръта си се извисяваше над татарския стан. Бе прикрепена с ласа сплетени от косми и с медни колчета. В шатрата ежедневно се съвещаваха хановете, а вечер пируваха в нея. Батухан бе обкръжен от мнозина помагачи и любители на арзата, хорзата, комиса и медовината, докарани от рязанските пратеници. Макар че дните бяха мразовити и слънцето, ярко и блестящо, грееше по-малко и в лагера бе весело, оживено и шумно. Конете пасяха и широката степ, непознаваща нито сърп, нито коса. От необозримите равнини на дивото поле навсякъде се издигаха към небето пушиците на огньовете и по тях се виждаха кръглите, приличащи на шапки, черни юрти с бели покриви, докарани от хановете. Имаше и бели юрти, отнети от разгромените кипчаци. Снежната повърхност се топеше от слънчевите лъчи и нощем се покриваше с хрущяща замръзнала снежна кора. Когато от север задуха студеният режещ въздух, той погна по степите планини от ситен вледенил се скреж, който със звън и шум се търкаляше по ледената кора и засипваше притискащите се към огньовете и юртите монголски войни. При вечер вятърът се усили и скоро се превърна в виещ ураган. Леките юрти се тресяха. Много от тях бяха отнесени. Вятърът събори златисто-жълтата шатра на Бату и я запрати върху най-близкия огън. Слугите с голяма мъка се опитваха да разпънат платнищата на шатрата и да покрият скъпоценните вещи и златния трон. Бато се премести в походна пластена юрта, в която димът от огнището се стелеше по земята, блъскан навътре през отворите в покрива от поривите на вятъра. Леденият вятър проникваше навсякъде и затрупваше юртите с снежни преспи. Свикнали с монголските снежни виелици, войните спускаха обикновено засуканите ръкави на шубите си и, като разравяха снега, се сгушваха в него като мармоти. Лежейки в снега, те спокойно се вслушваха във воя на виелицата, затихващите човешки гласове и яростния писък на вятъра. На монголите започнаха да изпълзяват от преспите. Отърсваха се и се тътреха към юртите или подоловете и деретата, търсейки огньовете на сродниците си. Край огньовете те пиеха от дървени паници и рядка каша от брашно и мас, ядейки хрускащо печено просо. Храната бе малко. Войните си говореха, че е време да тръгват на поход, тъй като вече наближаваше краят на ограбените от кипчаците запаси. Татарите яхваха конете си и яздеха из степта, търсейки табуните си, които снежната буря бе прогонила неизвестно къде. Всички поглеждаха с очакване към бялата юрта на Субета и Багатур. Към нея бяха прикрепени девет бунчуци с конски опашки, принадлежащи на главните тумени на личната войска на Батухан. Скоро ли тези бунчуци щяха да се понесат плавно пред войската, увличайки след себе си десетки хиляди конници на север, в непознатата страна на опоритите, неотстъпващи, озлобени русути? Двама монголи излязоха от бялата юрта. Като разплетоха възлите на юздите на своите покрити с креш коне, те се метнаха на седлата, и препуснаха в различни посоки. И само снежен прах се надигна след тях. После излезе и Батухан с шуба от бели полярни лисици, обточена с жълта китайска куприна. Нукерите от личната му охрана му доведоха в рания кон с белите до коленете крака, подарък му от рязанския княз. Батухан тръгна през дарето към малка бяла юрта. Като скочи от коня си, той се скри зад килимената завеса. Двама нукери с копия застанаха на стража пред входа. Другите отведоха на страна врания кон и клекнаха, като полугласно си подхвърляха къси забележки. Кой е вътре? Седмата звезда. Дълго ли ще чакаме? Ще има съвещание. Но ионите вече са се събрали. Не знаеш ли за какво ще е? Може би за тръгване, а? Няма ли да тръгнем назад? Мълчи, че ще те удушат. Не може повече да се чака. Конете изпасоха тревата. Ще се сгреем в уросудската земя. Ще изгорим всичките им градове ще нахраним конете с хляб. Чуха се удари по меден щит. Нукерите ги преброиха. Девет. Гарди Хел, това е за теб. Един от седящите загъна, десния ръкав на своята жълта косместа шуба, приповдигна завесата на входа и провря главата си с нахлупен малаха и фюртата. Чул за повета, се обърна към нукерите. Ое, Орузан! Ослепителният иска незабавно да бъде доведена шаманката Керинкей задан. Да отидем двамата, че сам няма да се справя с нея. Плосколицият млад нукер с плескан нос поклати глава. Няма да дойда с теб, гарди Хел. Тя хапе. Тръгвай, като ти се казва. И самия ти я ухапи. Орозан стана. Крачейки до коленете в сняг, двамата монголи се отправиха към черната юрта под самотен дъп. Върху него бяха останали половината от пожълтелите му листа, които със звънък шум трепереха на вятъра. Юртата не даваше признаци на живот. Над нея не се виеше весел дим. До половината бе затрупана с сняг. Орозан и Гардихел повикаха няколко пъти шаманката. Никой не им отговори. Изгребаха с ръце снега от вратичката на юртата и отметнаха плъстената черга, закриваща кръглия решетъчен отвор в средата на покрива. Чуха се глухи звукове, наподобяващи ръмжене и лай. Дойдоха още двама монголи и отвориха вратата. Под купчи на кечета и обработени овчи кожи в юртата се чуваше рогаене. Нукерите разхвърляха кечетата и изпод тях се показа чорлава глава с черни блестящи очи. Зъл глас изхриптя. Откъде допълзяхте жълти момчета, чието предници са проядени от сълзи и слюнки, а задниците ви са опърляни от слънцето и вятъра. Какви са глупавите ви имена? Кой има нужда и кой има работа с мен? Старшият нукер запознат с обичаите на вежливото обращение, отвърна, без да се сърди. Някой от нас имат нужда, някой работа. Затова и дойдохме с молба и поклон. Ослепителният изпрати нас, незначителните й. Малките при теб, разговарящата с онгоните велика шаманка, при теб, всезнаещата Керинке и Задан. Кани те незабавно в своята шатра по важна работа, по тежка грижа. Изпод кечетата изпълзя слаба старица и клекна, като обхвана коленете си с ръце, изяли месото на покойния си баща, глупави жълти простаци. Кой кани така? Юртата като тресе, пласта от покрива като маха, на студа слабата жена като измъква. Първо огън запалете, ръцете и краката ми стоплете. Три дни под кечетата лежа, цялата съм се смразила. Никой дори сухо колаче не ми даде, чорбица не ми донесе. Вървете си от тук, диви невежи, докато не съм насъскала по вас облак гарвани с медни носове и железни лапи. Единият от нукерите започна да добива искри с бързи удари по стоманеното си огниво. Вторият му подложи суха борова кора. Третият трупаше хвойнови клонки по средата на юртата, а четвъртият, най-старшият от тях, Гарди Хел, продължаваше да отгръща кечетата и кожите, тъй като шаманката упорито се вреше обратно към средата на купчината. Скоро брезовата кора и клонките се запалиха и весело запръщяха. Хванал за ръката Керинкей и задан, Гарди Хел я влачеше към огъня. Мургавото лице на шаманката бе намазано с черно-сини шарки. Белите и коси, сплетени на множество плитки, се мърдаха като змии. Охапа Гарди Хел по ръката и той я пусна. Тогава шаманката бързо нахлупи на главата си шапка, украсена с глави на птици с дълги клюнове и лисичи опашки, наметна на раменете си меча кожа, провиси на гърдите си медна чиния и се препаса с ремък, на който висяха плъстени идолчета. Грабна голямо дайре и дървано чукче и преметна турба, от която стърчаха свирка, овнешка лопатка и преден крак на коза. Правеше всичко това бързо, като мърмореше молитви и танцуваше и припяваше. Малчейки нукерите край огъня я поглеждаха накриво и със страх. Най-накрая Гарди Хел реши, че приготовленията й са достатъчни и стана. Сега отиваме при Батухан. Няма да отида без главния шаман Беки. Орозан, хвания за лактите, и да поведем почтително великата към Батухан. Четиримата нокери подхванаха шаманката и, като я подбутваха отзад с коленете си, бързо излязоха от юртата. Като държаха здраво опитващата се да се отскубне шаманка. Нукерите я довлякоха до юртата, пред която стояха на стража, непобедимите на Батухан. Керинке и Задан мина през входа с важност, подобаваща на знамените предсказателка, можеща да разговаря с светите Онгони, да научава волята на небето и да предсказва бъдещето. В юртата се бяха събрали главните ханове. От огъня лъхаше топлина. На килима зад него подгънал крака с червени сехтянови бутуши под себе си. Седеше Батухан, който се присвити очи, разглеждаше шаманката. Тя се спря при входа, наведе се, като звънтеше и дрънкаше с украсата си и се просна ничком на земята. След това, отново със звън и дрънчене, скочи и притича до младата ханша, която оплашено се отдръпна към стената. В знак на най-голямо възхищение шаманката я хвана за ушите, подуши двете й бузи и облиза с език ъгълчетата на очите й. Погалия помилва я и седна до нея. Шаманката спря безумния си поглед върху Батухан. Ти радост за всички хора, най-благороден и най-храбър Сейнхан, ти спускане на бързия скален орел, ти черно-шарен барс, бродещ срамжене по върха на снежна планина, ти самотен тъмно сив ястреб, носещ се свик над скалите, ти сърце на целия ни народ, кажи и защо ме повика. Всичко мога и всичко ще направя за теб. Батухан и отговори. Извиках те, велика шаманке Керинке и Задан, защото носиш шапка, хвърляща народите в ужас, и тага и защото днес сънувах сън. Разказвай. От него умът ми се размъти и сърцето ми се разстрой. Обясни ми този сън, защото пътят ми зависи от това. Ти можеш да беседваш с страшните жълти духове, онгоните на 70 и 7 страни на света. Призови ги и ги попитай какво да правя. Дали да тръгна сега, в тази снежна буря, на север към горите на дългобрадите Урусути, или трябва да изчакам, или трябва да тръгна на юг и да лагерувам там, в топлите долини покрай бреговете на Синьото море, към Рязан ли да тръгна или на юг, към град Кивамен. Шаманката така завъртя очи, че се виждаха само белтъците им и, поклащайки се от една страна на друга, зави Айун е. Айун е. След това извади от турбата си кожена, турбичка и изсипа от нея зелен прах върху въглените на огъня. Небесно си Индим се вдигна на кълба, и юртата се изпълни с аромата на медоносни степни треви. Разкажи ми съня си, а аз ще призова 70 жълти онгони и ще ги попитам какво ще ти донесе щастие и успех и какво мъка и сълзи. Батухан се окопити, наклони се към шаманката и заговори полугласно. Видях сън, в който темето на главата ми гореше, сякаш нажежени въглени падаха върху ми от сив облак. От това заподскачаха лудо белите ми дробове и сърцето ми. Видях, че деветоопашатото ми знаме се разклати и изкриви. Видях също, че ушким злобните, червени като месо, мои врагове мангуси, са завладели всичките ми стада и поданици. А видях и как те измъчват камилите ми, как карат юрта след юрта да се вдигнат, и да отпътуват към далечни места. Обясни ми, шаманке Керинкей Задан, какво означава този сън и какво иска да ми каже ханът небе. Шаманката скочи, хвана дайрето си, задрънка го и, като скри лицето си, зави, загука, зарева, подражавайки на вълк, мечка и сова. Започна да подскача на място, танцувайки и изведнъж, скачайки на един крак, избяга от юртата. Нукерите се втурнаха след нея. Тя притича до самотния дъб и с необичайна ловкост се покатери върха му. Там продължи да вика, като дрънкаше с дейрето и хвърляше на север, по посока на уросутите кости, които вадеше от кожената си турба. Сетне бързо се спусна долу и, пак така, с подскачане. Притича по снега и се върна в фюртата. Батухан стоеше на входа и следеше с поглед всичко, което правеше магиосницата. Като я пропусна да влезе в фюртата, той отново седна на килима. Шаманката се отпусна на колене, прикри лицето си с дайрето си и с нисък мъжки глас каза «Аз се покатерих на върха на дървото. Аз бях на небето под облаците. Казвах молитви. Тук след мен дойдоха онгоните. Ето сега те ще говорят и ще ти обяснят твоя сън». И с друг писклив глас шаманката продължи. Роденият повелител на Рязанската земя, младият конас, най-добрият от витязите, пристигна с поклон, при теб, владетелю на всички народи. Но самият той гледаше на всичките осем страни и броеше войните ти. Той ти докара като подаръци 12 прекрасни коня и сред тях един черен, върху който могат да яздят само жълтите духове онгони. Какво си направил с този красив кон? Батухан при сви очи махна с ръка и няколко пъти поклати глава, сякаш искаше да каже «Знам, знам за какво ще ме молиш, но отвърна какво съм направил ли? Убих кона за нарязан и ще яздя неговия вранкон. Шаманката отново заговори с нисък глас. Обясни велик жълт дух Онгоне, какво означава сънят на Батухан? Не го ли заплашва беда? Не трябва ли да се помоли, за да прогони пропълзяващата към него мъка? Шаманката промени гласа си и продължи стънък вълчи вой, сякаш говореше друг небесен дух. Замисленият поход ще е труден. Брадатите уросути са синове на рижо червените като сурово месо, мангуси. Боят с тях е опасен, защото на мястото на една отсечена тяхна глава израстват две нови, а вместо две отсечени глави ще израснат веднага четири. Без молитва не трябва да се воюва с уросутите и трябва да бъдат принесени в жертва 99 черни животни – коне, бикове, овни и кози. Но черни – без петна. Най-напред трябва да се заколи черният кон, подарен ти от Рязанския конас. Последните думи шаманката произнасяше все по-тихо и по-тихо и сякаш те идваха от покрива на юртата, след което се наведе към земята и падна на една страна. В юртата настана тишина. Всички чакаха какво ще каже Батухан, като при сви очи ослепителният заговори. Ти, умната като стар вълк, ти, хитрата като попадала в капа лисица, може би ще ми кажеш не е ли по-добре въобще да не тръгвам на север към горите и барлогите на урусутите? Може би там ще загине цялата ми войска, излапана от рижо червените урусути. Може би моето девето опашато знаме ще се наклони като подсечено, а моите монголи ще станат арестанти на други народи. Шаманката мълчеше и Батухан продължи. Мнозина, чието души се тресат като овча опашка, ми казват, защо да вървим срещу урусутите? Там има само непроходими стари гори, в които бродят магиосници, на които служат мечки. По-добре да тръгнем през степта към Синьото море, където вятърът гони вълните на сребристата степна трева, където пасат стада бели бикове, бели овни и бели кози. Там ще живеем волно. Да не би тези страхливи души да са те научили, Керинки и Задан, на твоите изплашени песни. Къде е моят учител Хаджирахим, и зад широките гърбове на монголските ханове се надигна сухият, изнемощял, с дълга побаляла брада и висок дървишки калпак – факих. Като скръсти ръце на корема си, той тихо каза – «Слушам и се подчинявам. Слушам те, Батухане. Как е постъпвал Искендър Дворогия, когато е предприемал поход? Търсил ли е земи с добри пасища? Не, Джихангире. Той е търсил само отрядите на своите врагове, и се е стоварвал върху тях като спускащ се от небето скален орел. Изяждал ли е преди бой своя най-добър кон? Не, Джихангире. Той е водил своя любим вранжребец, Буцефал, със себе си във всичките си походи, дори когато конят му е остарял. Благодаря ти, мои мъдри и верни учители, Ухаджирахим. А какво ще каже моят военен учител, Субета и Багатур? Трябва ли да тръгнем срещу русутите или да отстъпим за почивка към Синьото море? като въртеше своето зло и недоверчиво око, субете и багатур каза. Войската се застоя тук. Запасите ни свършиха. Снежните бури се усилват. Време е да се отправим бързо към градовете на Русутите. Там ще можем да нахраним и хората, и конете си. Ти ще влезеш в град, рязан върху Врания, кон на Рязанския княз, дори и 77 000 мангуси да се опитват да ти попречат. Подари на шаманката Киринке и Задан, за да не гладува, докарани от рязанците замразен труп на черна свиня, голяма като кон. Ще принесем жертви на 70-те и 7 жълти духове онгони в град. Улдамир, когато завладеем табуните с уросудски коне. Нека Керинки и Задан старателно да се помоли на онгоните да прекратят снежната буря, защото е трудно да се върви в толкова дълбок сняг. Ако Велицата продължи да бушува още 9 дни, тя ще ни засипе веднъж за винаги със сняг. Субете и багатур замълча. Като запрет на Левия крачул на шалварите си, той усърдно зачеса и с си от въжките космат крак. Военачалниците се спогледаха и весели искрици пробягнаха в очите им. Благодаря ти винаги мъдри субете и багатуре. Точно такива думи очаквах от теб. Утре разваляме лагера. Войската ни ще тръгне като 99 черни потока и ще нахлуе в рязанските земи. Аз ще яздя в рания кон с бели до коленете крака и бяла звездичка на челото. Той ще ми донесе щастие и успех. Белият ми кон, чиян, загърнат с плъст, ще бъде отведен към синьото море от Кипчакски коняй. Той е роден в Арабистан и едва ли ще понесе кучешкия студ. Ние няма да съсечем всички уросудски харакуни, земеделците. Трябва да хванем колкото се може повече от тях и да ги гоним пред нас. Ще ги подгоним напред при пристъпите ни към градските стени. Аз какво ще ги храним? Попита го единият от хановете. Че защо да храним пленниците? Нека те сами се хранят. Нека ядат падналите коне и всичко, което искат. Днес ще си почиваме безгрижно, а от утре отново започва кървавият пир. Арза и хорза, опияняващи монголски напитки от типа на водката, приготвени от мляко. Бъа -ки Киев. Бележка на автора. Харакун. Обикновените хора, буквално. Черен човек. Бележка на автора. Пета глава. Монголите настъпват. Пръв във вихара от снежна прах тръгна туменът бесни на Собета и Багатур. Със своите знаменити преходи и, като сменеше конете по време на път, Субетей напредваше през преспите. Качи на коне няколко пленени половецки водачи, които му показваха едва забележимите степни пътеки. Субетей й държеше водачите близо до себе си и ги разпитваше за всичко, което му се стореше странно и необикновено. С бърз челният му конен патрул залови в гората три маловци. На поясите им се люлееха 20 на белки. Около тях се навърташе черно къдраво кученце. Доведоха пленниците при субетей, който седеше върху своя светло кафяв, покрит с креш, равалия. лавия му малахай с наушници, се виждаше само пронизващото му око. «Какво правите тук?» – попита Субете и с помощта на половецкия преводач. «Белкуваме». Преводачът обясни на Субете че ловците бродят из гората, улучват със стрели и ловят скапани белки. «А къде спите през нощта?» «В къщи ли се връщате?» «Къде е юртата ви?» «Не!» «Докато ловуваме, спим в гората. Къщата ни е далече. Нима може да се връщаш всеки ден от дома, когато си на лов», колко далече е? 16 дни пеша. Как спите в гората? Като зайци в снега ли? Защо като зайци изкопаваме в снега яма до самата земя, за да е сухо? И едва тогава разпалваме огън върху земята. Спим около огъня, като върху печка, или лягаме върху горещото място, където той е горял. И топло ли е? Като в къща. Сваляш полушупката, намяташе върху плещите си, греш се и спиш. А какъв огън правите? От какво? От клонки ли? Че защо? Нареждаш едно до друго три дървета и ги запалваш по средата. Така те горят през цялата нощ, като се разгарят едно от друго. Жерта си вземат. Станеш през нощта, прибуташ обгорелите краища на дърветата в огъня и пак заспиш. Трудно ли е да се отсекат дървета? Защо да е трудно? Обичайна работа е. Покажи ми как се чещи. Защо да не ти покажа? Ловците измъкнаха топорите си иззад гърбовете си и си плюха на ръцете. Единият понечи да свали полушупката си, но вторият му изръмжа. Не я сваляй, че ще ти откраднат лопота. Ловците ловко и бързо отсякоха три смърча, довлякоха ги и ги сложиха един до друг, като окастриха клонките им. Като бързо удряха с кремък желязно огниво, добиха искри върху прахан и разпалиха брезова кора. Положиха върху нея смърчови клонки – и дърветата загоряха с весел пламък. и следеше внимателно работата на ловците и каза на помощниците си. От тук нататък урусутите да не се убиват, а да се вземат в плен и да се гонят пред нас. Тези ловци ще показват на пленниците как да се кът просеки. По тях ще довлечем до рязан нашите китайски камакометни машини. Те ще разбият рязанските стени. Субетей посочи с пръст къдравото кученце, което се притискаше към краката на ловците и се зъбеше на монголите. Как се нарича това зверче на уросудски? Един от ловците отговори. А това ли? Пес. Само лая за щяло и не Субетей попита втория. Как се казва зверчето? Жучка. Само грижи създава. Субетей попита и третия ловец, който му отговори. Лайка. Ловно кученце. Субете и поклати глава. Труден е уросутският език. На монголски всичко е просто и ясно, само една дума нохуй. И всички знаят, че това е куче. А уросутите са объркани глави. Всеки го нарича по своему Те за това и не се разбират един друг. Лопот, дреха. Бележка на автора. Жучка прозвище на куче. Бележка на преводача. Лайка. Порода куче за лов. Охрана на стада и впряг. Бележка на преводача. Шеста глава. Княгиня е праксиюшка. Дните минаваха, а от пратеничеството тръгнало към татарите. Нямаше ни вест, ни кост. Фрязан се разтревожиха не на шега. Какво става с пратениците? Защо не изпращат вестоносци? Скоро ли ще си дойдат? От тревога княгиня е в праксиюшка не можеше да си намери място. Защо пуснах Фьодор? Защо не измолих да ме вземе с него? щях да го опазя там. С часове прекарваше на горния етаж. Неуморно гледаше през прозореца към далечната снежна равнина. Дали няма да се покажат дългоочакваните пътници. Но безкрайното поле се простираше унило, пустинно и неприветливо. Напразно търсеха тъмните очи на Евпраксиюшка. Никъде не се виждаше пратеническата колона. Прекрасните й очи се замъгляваха и младото й лице бледнееше. Като се обливаше в сълзи, отпускаше глава върху безпомощните си ръце. «Защо, скъпа, се съсипваш?» – оговаряше я старата и бавачка. «Че бива ли така? Ще се върне бащицата, княз, и какво ще каже? Че не сме те опазили. Виж колко си измършавяла. Измъчих се аз. Сърцето ми беда предусеща. Стига пък ти, че ще я предизвикаш». Старицата бързо се кръстеше и се кланяше на иконите в предния гъл бродейки от мъка и тревога из дома, е Евпраксия е чу злобени и раздразнени гласове и излезе в помещението за охраната. Там се бяха събрали на съвет пристигналите князе, боляри и войводи. Седяха и спореха, крещяха и шумяха. Един казваше едно, друг не се съгласяваше с него и нищо не можеха да решат. Ядяха и пиеха на дългата маса и отново започваха да спорят. Трябва още веднъж да се изпратят вестоносци до всички големи градове, говореше мрачен побелял княз. Трябва да се съберат всички князе, целият народ, трябва целият свят, като едно да тръгне против татарските пълчища. Все сте се събрали, възразяваше му Юрий Ингваревич. Нали пращах във Владимир Суздалски при княз Георгий, а полза никаква. Дори не ми отговори, нима великият Владимировски княз няма да се откаже от прекомерната си гордост. Нима няма да дойде с полковете си на помощ? Ще протака. Нашето разорение му идисва, защото отдавна си мечтае за рязанските земи. Като повдигна вежди, старият княз поклати побелялата си глава. Време е да се загърбят раздорите и свадите. Татарите лесно ще надвият всеки от нас по-отделно. Ако застанем заедно, тогава няма да могат да се справят с нас. Трябва да се съюзим под общо командване. Млад княз избухна. Изкочи от мястото си. И на теб ли да поверим това командване? Къде ти на мен? Аз съм вече стар. Знам те, аз теб. Отдавна се домогваш до властта, но аз няма да тръгна под твоето командване. Стига сте се карали. На меси се Юрий Ингваревич. Ако попаднем под командването на Бати, ще е по-лошо. Мисля да изляза с моите разянци срещу татарите в дивото поле, за да ги задържа там, докато от Владимир не дойде помощ. Сами рязанците са твърде малко, възрази старият княз. Трябва да се вдигне народът на цялата руска земя, да се призуват всички и крепостните и градските. Че каква ще е ползата от простите и груби селяци? Разпалено се намеси в разговора един войвода. Може и да има повече полза, отколкото от някои войводи. Предизвикателни му отговори младият княз. Седящите скочиха и се нахвърлиха един срещу друг. Засрамете се, князе, успокояваше спорещите княз Юри. Опомнете се, всички ни чака гибел. А вие какво правите? А ти самият какво си направил? Извика му дързък глас. Аз сина си не пожалих и при татарите го изпратих. С достоинство му отговори Юрий Ингваревич. Само един бог знае какво се е случило с него. Дали не е нещо лошо? До сега нямаме вести. Може пък да е успял да оговори цар Бати. Може и да не тръгнат срещу нас татарите а защо да се плашим от тях? Кой ги е виждал? Може пък и въобще да не са страшни. Князете отново заспориха, отново зашумяха, като се опитваха да се надвикат взаимно. Е в праксия постоя на вратата, послуша ги и опечалена се върна на етажа си. Още по-тъжно бе станало на душата й. Помоли старицата да извика врачка. Дойде гледачка с шарена забратка. Зърно разсипва, восекля, на сянка гледа. Скоро гост ще имаш княгинки. Подарък задморски ще ти донесе, дивно хрушка радост ще ти достави. Ти за какво все си измъчваш? Сърцето ти е далече, няма го тук. Взел го е със себе си голям юнак. Заради него ли не спиш по цели нощи? Успокой се, не го грози беда. Виждаш ли, някакъв дълъг път го чака. Ето, виж сама, ако не ми вярваш. Ето го твоят сокол, а това е пътят дълъг предълъг. Евпраксия се взираше и на ясната сянка върху бялата кърпа и изглеждаше наистина като милия образ на мъже й. Зарадва се тя. Отпрати врачката, като щедро я надари. Зарадва се и бавачката й. Виждаш ли, че бях права? Казвах ти, че не е нужно да се плаче предварително. Ще се върне гълъбчето, князът наш. Види се, пътят му е дълъг. Привика девойките в праксиюшка и работата закипя в сръчните й ръце. Трябва да си направи нова красива рокля за посрещането на мъжа си. Княз Фьодор обичаше да я облича с хубави дрехи, често глезеше своята княгинка и се любуваше на красотата й. Като пееха девойките със ситни бодове, съшиваха меката коприна, а е в праксия се за избродиране, като с изкусни шарки от цветни копринени нишки покриваше атлазена риза. Подарък за любимия съпруг. Работата изпореше два дни, след което отново отпусна ръце. На празни останаха оговорките на бавачката и на празно девойките се стараеха да развлекат княгинята. Отново загледа тъжно към проточващия се в далечината безлюден път и отново се заизливаха непослушни сълзи от очите й. Като скриваше собствената си тревога, старата княгиня тешеше любимата си снаха. Дори е тървите й се опитваха да я развеселят, но е в не чуваше никого. Безцелно бродеше с опустелите соби и я спохождаха все едни и същи на радостни мисли. От князете защита няма да дочакаш, а Фьодор все го няма и няма. Ще дойдат татарите. Кой ще ни пази, кой ще се застъпи за нас? Князете все спорят и се карат, всеки иска да командва. Ще погубят те руската земя. Ще дойдат татарите. Ще ни съсекат или ще ни отвлекат със себе си. Като ситнеше с крачета, до нея се приближи синчето й. Притисна се здраво до майка си и вдигна към нея същите като на баща си очи. Макар и да бе малко, детето чувстваше, че на майка му е тъжно. Прегърна е в праксия любимеца си и смъка сдържа сълзите си. Не. Няма да те дам на татарите, Ванюшка. Синът на Фьодор няма да е татарски роб. Няма да е татарска наложница и жена му е в праксиюшка. Отдолу се чу странен шум. Захлопваха се врати, разнесоха се гръмки вопли и ридания. Сърцето на Евпраксия пропусна няколко удара. Извън себе си от оплаха, и с детето на ръце, тя през глава се втурна надолу и влезе в стаята на охраната. В ръцете на плачещи жени се мяташе старата княгиня грипина. Княз Юрий изглеждаше така, сякаш бе загубил разсъдъка си. Късаше дрехите си и крещеше: Аз съм виновен за смъртта му. Аз. Пред тях стоеше стария тапоница, верният слуга и възпитател на княз Фьодор. С изпокъсани и мръсни дрехи, със съсирила се кръв по раните си, измъчен и отславнал. Той също се обливаше в горки сълзи. Съсякоха го окаяните, никого жив не оставиха. Мен ме пуснаха да ви го разкажа. В ръцете ми издъхна нашият сокол. Евпраксия не се развика, не избухна в сълзи и нареждания. Мълчаливо се обърна като притисна сина си към грата си, излезе от помещението. Изкачи се по витата стълба до своя етаж, приближи се до прозореца, разтвори го и заедно с детето се хвърли върху чернеещите долу камъни. Дивно хрушка, много голяма. Бележка на автора. Седма глава. Пленените монголи. Рязанската войска навлезе навътре в дивото поле. Застигната от снежна буря, тя спря на боен стан. Князете и воеводите седяха в тесен кръг върху голям килим в една шатра. Умуваха как да опазят руската земя. През плътнищата на шатрата долитаха воя на снежната виелица и унилото свистене на вятъра. Борините в двете поставки горяха с трепкащи пламъци. Съскайки, въгленчетата от тях падаха в дървени кофи, пълни с вода. Застанал на колене, чат наглеждаше огъня. В такава нощ не се очакваше нападение, защото бурята би съборила всеки и излязал навън. Някой пристигна на кон. Започна да разпитва къде да намери княза. Като приповдигна тежката завеса, в шатрата пропълзя затрупан с сняг от рок с косместа полушубка. Като свали за снежение си калпак, каза, пристигна старият воевода Ратибор. Казва, че носи важни вести и не може да чака до сутринта. Че какъв воевода е той, каза един от князете, отдавна връждуващ с роднините на Ратибор. Бор. Нито е поп, нито е разпопен да си седи в манастира и да бие усърдни поклони, докато се моли. Броди и с нощта като тъла съм. Изглежда му тежат доста грехове на душата, щом не му се спи, не му се седи и сън не го хваща. Истината ли казваш? Бог те чу, отвърна му глас отъгъла. Насила добрият витяз в поруба затвориха и го подстригаха за монах. Стига вече с старите връжди, обади се трети глас. От сега нататък трябва да сме единни. Всички млъкнаха. Отрокът приповдигна завесата и в шатрата влезе едрият и теже крат и бор. Свали кожената си шапка с наушници и разкопча кожената си полушупка. Извади и разглади широката си гъста брада. Прекръсти се три пъти към иконата в златна рамка, поставена върху кожено съндъче въгъла и се поклони до кръста на Рязанския княз. Влизай, отче Рати Бор, каза му княз Юрий Ингваревич. Седни при нас, големи грижи са ни налегнали. Може би ти ще ни кажеш нещо хубаво. Рати Бор се отпусна на килима и започна разказа си. Държах стотня дружинници в засада в Ракитака. Исках да хвана татарин. Трябва от тях да се разбере какво са замислили. Снежната буря ни засипваше със сняг, но бе обидно да отстъпим с празни ръце. За наше щастие забелязахме неверници. Изглежда се бяха изгубили или самите те се промъкваха към нас, за да заловят език. Нахвърлихме се всичките върху тях. Те си плюха на петите. Успяхме да свалим двама от конете. Единият просто и бързо се предаде, а другият се защитаваше като див звяр, пищеше и не щеше да се покори. Зашеметихме го с секира и го вързахме с ремъци. Жив ли го хванахте? Не само, че го хванахме, но го и разпитахме. Видно е, че знае много, но нищо не ще да каже. Ти не можеш да разпитваш, каза някой. Да го бе докарал при мен. Докара го. Давай го тук, каза князът. Отроците вкараха монголските пленници в шатрата. Ръцете им бяха вързани зад гърбовете им с ремъци. Единият бе по-богато облечен, със сукнен чекмен, Подплатен с агнешка кожа, с сини нашивки на лявото рамо и направени от чортова кожа бели бутуши. Сухото му лице, сякаш изковано от червена мед, напомняше на физиономията на разсърдена кукумявка. Очите му надменни и изловещи, за миг се спряха с остър изпитващ поглед върху всеки от седящите в шатрата. Това бяха очи на горд и непокорен, но хванат звяр. Готов за скок при първа възможност за битка и свобода. Другият пленник бе съвсем млад, около 17 годишен, изполу изгнил, полуизгнил домашно такан мен, наметнат върху проскубана и изподрана полушупка. Краката му бяха увити с парчета от стара обработена овча кожа. Гледаше с оплашено любопитство, виждайки за пръв път пред себе си уросутите, против които хан Бату бе повел пълчищата си. Князът нареди да бъде извикан лихар Кудреш. Ще отговаряш ли? Обърна се лихар към старшия пленник. Онзи го на накриво и се отвърна. Ако мълчиш, ще те обгорят с огън. Ще отговарям. Кой си ти? Как се казваш? Аз съм стотни като Кадан от Тумена на Владетеля на всички владетели, Батухан. Колко е голяма войската му? Войската на Батухан е толкова многобройна, че за да се преброи, ще са необходими 99 години. Къде се намира Батухан? Тук, в степта. На разстояние, полет на стрела. Точно пред вашата войска. На къде отива? Батухан отива да покори уросутите и да ги направи свои арестанти. Защо стои, а не върви напред? От нас ли се страхува? Батухан не се страхува от нищо. Изчаква да отихне снежната буря. Злите духове на уросутите плюят сняг в лицето ни и не искат да ни пуснат в земите си. Когато нашите онгони прогонят уросутските мангуси, Батухан ще тръгне напред, направо към град Рязан. Кой е най-главният началник на монголите? Много са. Главните началници седи на на десете принца от свещената кръв на великия воин Чингисхан. Всички ли отиват към Рязан? Няма да има място за войските и храна за конете, ако всички те тръгнат към Рязан. Войските вървят една до друга, на широк фронт, както при ловна хайка. Най-отдясно е Шейбан хан, а най-отляво – Гуюк хан. Кой от тях ще настъпи към Рязан? Най-напред към Рязан ще настъпи Гуюхан, а след него и Батухан. А какво правят другите началници? Настъпват към другите градове на Урусутите. Княз Юри Ингваревич се обърна към втория пленник. Как се казваш? Казвам се Мусук и съм синът на Назар Киризък. Истина ли е това, което каза твоят другар, Урянх Кадан? Почти всичко е истина. Ако е не, сами се сетете. Аз няма да говоря. Той началник ли ти е? Да, той е моят голям началник. Как попаднахте в плен? Началникът ми искаше да открием къде е войската на урусутите. Загубихме се и тогава ни хванаха. Князът се замисли, а воеводите клюмнаха глави. Разбраха, че борбата с приближаващите се като буреносни облаци, татарски войски, ще бъде тежка. Кой ще каже нещо ободряващо? Кой ще даде разумен съвет? Попита ги Юрий Ингваревич. Върху лицето на монголския пленник – сякаш трепна на смешлива усмивка. Княз Юрий каза на лихар Кудреш. Е, Кудреш, вземи със себе си двамата пленници и добре ги пази. Завържи им краката с нещавани ремъци, защото вървите, те ще прегризат с зъби и ще избягат. Отведи ги от тук. Кудреш излезе с пленниците. Като гладеше брадата си, Ратибор пъшкаше и въздишаше така, сякаш нещо го душеше. Воеводите мълчаха и князът се обърна към Ратибор. Ти, отче Ратибор, имаш голям военен опит. Би ли ни казал какво мислиш за тези вести, които ни донесоха нечестивите монгали? Попрекали схвълбите пред нас монгалът. Войската им наистина е голяма. Но това е хем в тяхна полза, хем е тяхна грижа. Толкова голяма войска, като тяхната не може да стои дълго на едно място. Монголските коне вече са изпасли всичката трева и се изровили с копитата си дори и корените от земята. Още няколко дни и ще започне мор по табуните на мунгалите, а конете им ще почнат взаимно да си отгризват опашките. Поради това и не всички напредват към Рязан, а се движат на широк фронт срещу другите градове за хляб и сено. Ако князете ни бяха застанали дружно, като една рад, никакви мунгали нямаше да могат да ни оплашат. Истината ли казаха мунгалите? Разбира се, че излъгаха, че татарската войска трябва да се брои 99 години. Но всичко останало е истина. Какво според теб трябва да се направи? Монгалите ще се разтеглят от тук до самия Промск. Няма да ни ударят с цялата си мощ. Ако монгалът не е излъгал, то пред нас стоят полковете на Гуюк хан и на самия бати. Трябва, без да се губи и минута, да се тръгне напред и да се отреже Гоюк в средата – където стои войската на Бати. В тази снежна виелица те няма да забележат нищо. Ще нападнем войската на Гоюк и ще я подгоним. След това ще се обърнем към Бати. Ще ни е трудно, но ако върху нас се стоварят монгалските полкове, ще ни е още по-трудно. Тогава ще дойде краят ни, който само се защитава, ще бъде разбит. Трябва сами да се нахвърлим върху татарите. Воеводите заговориха едновременно, заспориха. Всеки даваше съвети. В края на крайщата княз Юрий Ингваревич прие съвета на Ратибор. Бор, заповяда на разсъмване войската да бъде вдигната и да настъпи срещу левия фланг на татарите. Чат слуга. Бележка на автора. Поруп, мазе, изба, зимник. Бележка на автора. Осма глава. Битката в дивото поле. Лежаха те всички върху опустошената земя, върху степната остра трева, замръзнали в снега и леда, от никого не пазени. Зверове телата им гризяха и множество птици ги разкъсваха. Всичките лежаха, всичките заедно умряха, от една и съща смъртна чаша пили. Повест за разоряването нарязан от бати, 13 век. На разсъмване полковете бяха готови. Дружинниците бяха пренощували в снега, без да палят огньове. Снежната буря отихна и снегът се сипеше на едри парцали зад хълмовете се показа зората. Войните ставаха, отръскваха снега от себе си и вземаха мечовете, секирите и копията си. Който имаше, надяваше ризница. Княз Юрий Ингваревич мина пред полка. Войните се бяха строили рамо до рамо. В тихия въздух ясно звучеше речта на княза. Гответе се, мои млади братя, войни смели, храбраци украса Рязанска. Окаян враг стои с меч в ръка пред руските предели. Вдигнал е ръка, той над свободата ни. Гответе се за борба. Защо се е надигнал във времена на мир и по кой лукавият враг срещу нас, че той вече владее цялата половецка земя? Какво още иска от нас? Иска с огън и меч да премине през земята ни. Камък върху камък няма да оставят нечестивите мунгали в свободния рязан. Само вашата храброст е вашата защита и от нея зависи съдбата на родния ни град, на нашите ниви селища, любими деца, жени и на родителите наши. Страшният враг не спи. Той бърза към рязан, за да се сгрее на топлината от пожарите и да придобие нашето имущество. Врагът е тук, пред вас. Битката ще започне скоро. Не отстъпвайте пред тях. Аз, вашият брат, ще тръгна пред вас, за да изпия смъртоносната чаша. Да умрем за волното отечество на нашия бащица Ингвар Светославович. Лицето на княза бе мрачно и навъсено, но строгите му очи горяха с несъкрушима воля. Стискаше ръкохватката на меча си, издържаше своя нетърпелив, твърде много застоял се на студа дорест кон. Войните му отвърнаха с кратки викове. Ще се защитим, не се опечелявай. По-скоро ока ще потече наобратно, отколкото ние да отстъпим. Хилядниците и стотниците обикаляха редиците на отрядите си и обясняваха, ще тръгнем срещу окаяните мунгали. Ще пробием центъра им и ще ги разделим на две. Ще се разправим с единия фланг, след което ще се нахвърлим върху другия. Бъдете непоколебими. Мунгалите са хитри. Имат стара вълча ловкост. Ще побягнат на ушки, им. сякаш са подвили опашка, но само за да увлекат полковете ни в засада. Не им вярвайте и не ги преследвайте. Продължавайте да стоите заедно, рамо до рамо, и чакайте втория ни удар, с който ще разбием мунгалите. Покритите със сняг, войни ги слушаха сурово и спокойно, опрели се на своите боздогани, копия и секири. Техните потъмнели от времето и лошия климат, полушубки и рижи армяци, препасани с тънки ремаци с ножове в дървени кании, техните плетени от лико цървули и вълнени на вой, завити до коленете им и стегнати с ликови върви, всичко това говореше за оскъден живот и за ежедневна тежка работа бяха се вдигнали в защита на Рязанската земя и бяха готови да отдадат живота си, само и само да не допуснат врага да останалите зад тях родни колиби. Войската тръгна напред, с бавна крачка, като се катереше по полегатите била на хълмовете. Бе трудно да се върви, защото бурята бе навеяла сняг до колене. Челните редици вече се бяха изкачили на билото и бяха спрели. Изведнъж рязък вик проряза прегнатата тишина, Орусот Урусут. Вървящите редом с Ратибор и Бор пленници викаха с всички сили, за да предупредят своите. Викът им се повтори и отпред, и отдясно, и отляво, и оттекна в далечината. Засипаната с дълбок сняг и, приличащата на мъртва пустиня степ, изведнъж оживя. От снега се надигнаха тъмни фигури, чуха се гърлени викове и шумно, и строп от множество хора, и коне се понесоха надалеч по снежната равнина като все повече и повече се губеха в сумрачната мъгла. Шумът стихна и само в далечината се чуваха отделни викове. Скоро и те престанаха. Ама че татарища, ама че окаяни мунгали, говореха помежду си дружинниците. Защо избягаха? От нас ли се изплашиха? Няма да ни увлекат. Нас не можеш измами. Стотниците успокояваха войните и им оказваха местата, където да залегнат, криейки се зад хълмовете. Изчаквайки и притискайки се една към друга, руските редици се отпуснаха в снега. Пурпурното слънце пробиваше ниската облачност и с дълги розови лъчи осветяваше белоснежната равнина. В далечината ясно се открояваше кривата линия на монголските конници. Те вече тръгваха обратно, насочили напред копията си и подпрели блестящите си криви мечове на десните си рамена. Дружинниците продължаваха безмълвно да лежат в снега криейки се зад веригата хълмове. Вече се чуваше равномерният тропот на препускащите монголски коне. Сякаш цялата степ кантеше и трепереше под ударите на десетките хиляди копита. Сред облаци от снежен прах и пара, вдигаща се от разгорещените им коне, се приближаваха разерените монголи, които виеха диво. Хук-хук-ху-урак. Татарите започнаха да се изкачват по полегатите скатове на хълмовете, зад които се бяха притейли руснаците. Няколко коня се спънаха и се строполиха на земята, но останалите продължиха да се носят като нестройна лавина. Вече бяха на 20 на крачки от билата на хълмовете, когато рязанските войни скочиха и се хвърлиха срещу врага с викове. Напред, рязан, напред за бащината земя. Конете се стреснаха. Едни се обърнаха назад, други, хвърляйки ездачите си, се вдигнаха на задни крака и паднаха. Останалите продължиха да препускат, посрещнати от всякъде от удари на секири и топори. Руснаците атакуваха яростно конниците, разсичайки техните кожени шуби и железни шлемове. Във въздуха се мяркаха кривите. Мечове на татарите, които пуснаха в действие и големите си лъкове, с които изстрелваха дълги стрели с закалени стоманени върхове. Войните падаха, ставаха отново и, продължавайки да се бият, се придвижваха напред, надолу по хълмовете, на където започна да се отдръпва татарската конница. Рязанците надделяваха. Монголският удар не бе разкъсал руските редици. Стискайки зъби и дишайки тежко, опалченците се биеха отчаяно, като си проправяха страшен път през бързо прегрупиращите се монголски конници. Прозваняха удари по медни щитове. Чуха се резките викове на монголските стотници. Татарската конница рязко се обърна обратно и препусна назад, оттегляйки се на черни вълни от засланите струпове с нежни хълмове. Опитвайки се да станат, окървавени коне се мятаха по земята. Други, спъвайки се, се опитваха да препуснат на страни, като влачиха за качилите краката си за стремето ездачи. Руската войска бавно отстъпваше. Редиците на рязанците бяха доста поредели. Множество мъртви тела лежаха по полегатите скатове на хълмовете, вторачили се с отворените си мъртви очи в ниските оловно сиви облаци. Ингвар Светославович, вероятно става въпрос за Игор Глебович, Рязански княз, защото Ингвар Светославович е новгородско-северски княз и Черниговски княз, главен герой на средновековната повест, слово за Игоревия полк, като някои изследователи предполагат, че и неин е автор. Бележка на преводача. Девета глава Походът срещу Рязан. Батухан придвижи войската си на север. За да поддържа постоянна връзка с отделните й отряди, той изпращаше до тях специални куриери. На всеки два дена в оргата при него пристигаха от различни места пъргави нукери, които носеха вести и получаваха заповедите на джихангира. Отново разразилата се снежна буря разпръскваше куриерите. Отрядите се отклоняваха от предначертаните пътища. Скоро Батухан знаеше местоположението само на своя тумен, непобедими, и настоящия до него тумен бесни на субета и багатур. Бе невъзможно да се върви напред. Войската спря. Стана трудно да се изхранват конете, които едва се докопваха до сухите растения под дълбокия сняг. Батухан заповяда на конете на личната му охрана да се раздаде по паница пшеница от товарния обоз. Ако велицата продължеше още няколко дни, конете щяха да загинат, а заедно с тях и цялата монголска войска. Напред към Рязан искаха монголите. За Батухан и за най-знатните ханове отново бяха издигнати юрти. Налагаше се да се лежи край огньовете, защото да се седи бе невъзможно. През горния отвор валеше сняг. Димът пълнаше на кълба юртите и дразнаше очите. Батухан лежеше по корем и разглеждаше пергаментовия лист, върху който грубо бяха скицирани главните градове, пътища и реки на Уросудската земя. Изчисляваше разстоянията, които му се налагаше спешно да измине. Около него се трупаха хановете и хилядниците му. Те мълчаливо слушаха какво си мърмори, Бату хан и в хор се съгласяваха с него. Върнаха се изпратените от субета и разузнавачи. Влезе засипан с сняг стар нукер с късан малахай и овче шуба, стегнато препасана с нещавен ремък. Като запрет на полите на дрехата си, той се отпусна на колене до огъня. Нави дългите си ръкави и започна да грее за грубелите си криви пръсти.